на вериги. Част 4 от Малазанска книга на мъртвите посвещавам на Марк Пакстън Макрей за нокаутиращия удар. Тази е изцяло за теб, приятелю. Благодарности Авторът иска да благодари на своя кадър от читатели – Крис Порозни, Ричард Джонс, Дейвид Кек и Марк Пакстън Макрей, на Клер и Боен, както винаги. На Саймън Тейлър и екипа в Трансорот. И на страхотния и търпелив персонал на бара Тони Италия, Ерика, Стив, Джеси, Дан, Рон, Орвил, Римпи, Рея, Кам, Джеймс, Дом, Конрад, Даран, Ръсти, Фил, Тот, Марни, Крис, Леа, Ада, Кевин, Джейк, Джами, Греми и Дом. Благодарности също така на даран наш, заради маята и на Питър Кродър. Действащи лица Уритското племе Теблор. Карса Орлонг, млад войн. Байрут Гилд, млад войн. Делъм Торт, млад войн. Дейлис, млада жена. Палк, дядо на Карса. Сънък, баща на Карса. Армията на Адюнктата. Адюнктата вори. Юмрук гамът Гимлет. Та е Амбър. Юмрук Тенебаралта. Юмрук Блистик. Капитан Кенеп. Гръб. Негов осиновен син. Адмирал Нок. Командира Лардис. Нил. Уикски магиосник. Недер. Уикска вещица. Темъл. От клана на враната Ноик, на оцелял от кучешката верига. Скуинт, войник в гвардията на Ейран. Перла, Нокът. Лостара Юил, офицер в червените мечове. Гал, пълководец на изгорените сълзи на Хундрил. Имрал, войн от изгорените сълзи на Хундрил. Топър, повелителят на Нокътя морски пехотинци от 9-та рота, 8-ми легион. Лейтен Антранал. сержант Стрингс, сержант Геслер, сержант Бурдюк, Ефрейтор Тар, Ефрейтор Сторми, Ефрейтор Хъп, Ботъл, отделенен мак, Смайлс, Курик, Войник, Полусети. Кътъл, Сапьор. Труд. Пела. спонт Санц. Балгрид. Иб. Мейби. Люц. Елитната тежка пехота на 9-та рота, 8-ми легион. Сержант Мозел. Сержант Соблон. Сержант Тък. Флашуит. Урухела. Бол. Шортноуз. Елитната полутежка пехота на 9-та рота, 8-ми легион. Сержант Балм. Сержант Мок. Сержант Том Тиси. Ефрейтор Дед Смел. Ефрейтор Бърнт. Ефрейтор Тюлип. Труд Слитър, Уидър Шинс. Галт. Лоуп. Стакър. Рамх. Ейбъл. Други войници на Малазанската империя. Сержант Корт. Втора рота. Ашокски полк. Иброн, пето отделение, мак. Лимп, пето отделение. Бел, пето отделение, ефрейтор Шарт, пето отделение Капитан Кайнли, втора рота. Лейтенант Поурс, втора рота Джип, Ерлитански гвардец. Гълстрим, Ерлитански гвардеец Скрул, Ерлитански гвардеец старши сержант Брейван Тут, гарнизона на град Малас. Капитан Ирис, Ренегат. Син, Бъгълка. Гентур. Мъцлингър, Хоул. Натици. Силгар, търговец на роби. Дамиск. Балантис. Астап. Борук, други в Джена Бакас. Торвалт Ном. Колм. Ганал. Армията на Апокалипсиса на Ша Ик. Ша Ик, избраницата на богинята на Вихара, бившата Фелисин от Дома Паран, Фелиси младша, не е на осиновена дъщеря. Тоблакай. Леоман от клана Флелс, вършачите. Върховен магла Орик. Върховен маг Бидител. Върховен маг Фебрил. Хеборик призрачните ръце. Камаст Релой, маг на Корболо дом. Хенарас, магиосничка. Фаил, магиосничка. Маток, пълководец на пустинните племена. Таморол, телохранител на Маток. Кораб Билан Тену Алас, офицер в отряда на Леоман. Сцилара, войнишка Курва. Дарил, вестоносец. Етюми, Ефрейтор. Корболо дом, напанец Ренегат. Касанал, наймен убиец на Корболо дом. Други. Калам Мекхар, наемен убиец. Трулсенгар, Тайст Едор. Онрак, Талан Имас. Кътър, наемен убиец, известен също като Крокас. Апсалар, наемно убийца. Релок, баща на Апсалар. Котилион, божество покровител на убийците. Пътника. Рут, хрътка на сянката. Блайнд, хрътка на сянката. Дарист, Тайст Анди. Ба и Енрок, пазителя, отшелник. Ибраголан – главатар на клан на Талан Имас. Монокучем, хвърляч, гадател на кости на Талан Имас. Каран и Талан Имас. Олар -шайн, Талан Имас. Грейфрук, Демон Чирак, Апт, Демон Матрона, Аптория на Сянка, Азалан, Демон на Сянка, Панек, Дете на Сянка, Мебра, Шпион Инферлитън, изкарал Пъст, Жрец на Сянка, Могора, Негова жена, Да Айвърс, Киниджик, Джагът, Фирлис, Джагът. Арамала – джагът. Икариум – джак. Мапорънт – трел. Джурут – сенешал на Тайстлиосън. Малачар – Тайстлиосън. Иняс – Тайстлиосън. Оренас – Тайстлиосън. Млатило завършене. кланът е наречен така заради основното им бойно оръжие. Бележка на преводача. Речник Асценденти. Аномандър Рейк, син на Тамата. Апсалар, богиня на кръците. Беру, бог на бурите. Подпалвачите на мостове. Бърн, спящата богиня. Котилион, въжето, покровител на убийците, върховен дом Сянка. Десембри, бог на сълзите и трагедията. Драконас един от древните богове изковал Меча Драгнипур. Дарек червея на есента. Финир безутешния. Джедерун богиня на пролета и прераждането Велики Гарвани, Гарвани, Държани с магия. Гуглата крал на върховен дом смърт Джес кралица на сплитането. Кърул, древен бог на лабиринтите. Майл, древен бог на моретата. Моури, богиня на просиците, на робите и на крепостните. Неврус, богиня на спокойните морета и попътните ветрове. Опон, близначните шутове на съдбата. Осерко Серик Озрик, бог на небето. Полиел, господарката на мора и болестите. Кралица на сънищата, кралица на върховен дом живот. Сенкотрон, Амманас, крал на върховен дом Сянка. Сестра на студените нощи, древна богиня. Сулиел, богиня на здравето. Азатите, домовете. Сакатия бог, окования, господаря на върховен дом Вериги. Дарагот, първата империя на Десимбелакис. Седемте хрътки на мрак. Богинята на вихара. Тог и фандарей, вълците на зимата. Трич трейк, тигъра на лятото и бог на войната. Боговете на расата Теблор, седемте лика в скалата. Урогал в такание. Сибал е неоткритата, ненамерената. Берук тихия глас. Кал безмълния ловец. Теник Разбития Халат Гиганта и Стезателя Имрод Жестокие Древни Народи, Раси Тайст Анди, Чеда на Тъмнината Тайст Едур, Чеда на Сянката Тайст Лиосън, Чеда на Светлината Та Нимас. Ерес Ерес Ал Трел Джагът Форкрула Сейл, къчинче Мале, Елейнт Баргаст Теломент Облакай Теблор Лабиринтите Курълт Галайн, Древният лабиринт на тъмнина Куралте Емурлан, Древният лабиринт на сянка, Разбит Куралт Тирлан. Древният лабиринт на светлина. Онтоус Феллак. Древният джагатски лабиринт на лед. Телан. Древният и лабиринт на огън. Старвалд Демелайн. Лабиринтът на Елент. Тир. Пътят на светлината. Денал. Пътят на изцерението. Пътят на гуглата. Пътят на смърта. Серк. Пътят на небето. Минас. Пътят на сянката и иллюзията. Дарис. Пътят на земята. Рюс. Пътят на морето. Рашан. Пътят на мрака. Мокра. Пътят на ума. Телас. Пътят на огъня. Драконовата колода. Върховен дом живот. Крал. Кралица, кралица на сънищата. Защитник. Жрец. Херолд. Войник. Такач. Върховен дом Смърт. Крал Гугла. Кралица. Рицар. Някога да се мълтър, сега балдин, Магове. Херолд. Войник. Вретенар. Зидар. Девица. Върховен дом Светлина. Крал. Кралица. Защитник Осерик. Жрец. Капитан. Войник. Шивачка. Строител. Дева. Върховен дом Мрак. Крал. Кралица. Рицар Аноманда Рейк. Магове. Капитан. Войник. Такач. Зидар. Невяста. Върховен дом Сянка. Крал Сенкотрона Манас. Кралица. Убиец, въжето Котильон. Магове. Хрътка. Върховен дом Вериги. Окования крал. Съпругата Полиел. Похитителя Калор. Рицар Тоблакай. Седемте от мъртвите огньове, необвързаните. Сакат. Прокажен. Шут. Необвързани. Опон. Обелиск Бърн. Корона. Скиптър. Глобус. Трон. Верига. Господар на колодата Гънос Паран. Места в дом на Вериги. Седемте града. Ейран свещен град. Балан, малко селце северно от Ейран. Ерлитън, свещен град на север от Рарако. Ерогимон, могила на север от Рарако. Джак Одан, пустинните земи западно от седемте града. Латориви, град на запад от Рарако. Сарпачия, град на запад от Рарако. Река Талас, на запад от Рарако. Оазисът, свещената пустиня Рарако, лабиринтът на вихара, бродът на Ра. Ватар, бойно поле на кучешката верига. Югатан, първият провъзгласил се за свещен град. Джена Бакас. Кулверн, градче. Джена Барис, град. Плато Ледерон, Малибрич, градче. Малинско море. Малинтайс, град. Нисаномолт, градче. Силвърлейтанис, градче. Други. Дрейфавали, остров на югозапад от континента Кюонтали. Новородения, наводнен свят. Пролог. Границата на новородения. 943-я ден на издирването. 1139 година от Съня на Бърн. Телата сиви, издути и папчасали бяха край крайбрежната ивица. Гниещата плът, струпана като плави от придошлата вода и бавно полюшвана от вълните на прилива, гъмжеше от черни десетокраки рачета. Дребните колкото монета твари едва що бяха наченали своя стръвен набег над обилното пиршество, поднесено им от разкъсания лабиринт. Морската шир се сливаше с ниско надвисналото небе. Кала е носиво горе и долу, накъсано единствено от още по-тъмно сивото на наносите и 30 удара с греблото по-навътре от жълтеникавите тонове на едва различимите горни етажи на наводнените сгради на някогашния град. Бурите бяха спрели, водите бяха притихнали сред отломките на един удавен свят. Ниски трътлести същества бяха до скорошните му обитатели, с плоски лица, с дълга спластена светла коса. Светът им някога беше студен, ако се съдеше по дебело под платените дрехи, с които бяха облечени. Но с разкъсването това се бе променило до гибелни размери. Въздухът бе станал знойен и влажен, а вече и задушлив от вонята на развала. Морето се бе породило от река от друго селение. Огромна, широка и може би обхващаща цял континент пресноводна артерия, натежала от тинестия нанос на равнината, с тъмни глабини, пълни с грамадни бодливи костури и големи, колкото колело на фургон, октоподи, сплитчини, гъмжащи отраци и плаващи месоядни растения. Реката се беше изливала като потоп върху тази огромна низина. Дни, после седмици, после месеци наред. Бурите, причинени от гибелния сблъсък на тропически въздушни течения с тукашния умерен климат, бяха тласкали напред този потоп под писъка на свирепите ветрове и с неумолимо на надигащите се води идаха смъртоносни напасти, за да вземат душите на онези, които не бяха удавени. Разломът, не знайно как, се бе затворил някъде предната нощ. Реката от другото селение се беше върнала в обичайното си русло. Крайбрежието отпред едва ли заслужаваше наименованието си, но нищо друго не идваше в ума на Трулсенгар, Сенгар, докато го влачеха по границата на новородение. Нищо повече от тиня, струпана на грамади срещу огромната стена, изпъваща се от хоризонт до хоризонт. Стената бе устояла на потопа, макар че водата вече се процеждаше от другата и страна. Трупове от лявата му страна, в дясно отвесна стръмнина, може би 8 човешки боя, дебелината на върха на самата стена не беше повече от 20 крачки. Това, че бе удържала цяло море, нашепваше за чародейство. Широките плоски камъни под нозете му бяха отцапани скал, но тя вече съхнеше в горещината, по повърхността пробягваха сиви насекоми и отскачаха от пътя на Трул Сенгар и онези, които го бяха пленили. На Трул все още му беше трудно да го възприеме. Та това бяха братята му в края на крайщата. Близките му. Лица, които бе познавал през целия си живот, лица, които бе виждал да се усмихват, да се смеят и лица понякога изпълнени с кръп, като неговото. Стоял беше редом до тях през всичко, което бе ставало в бляскави победи и тързаещи душата поражения. Братя! Вече нямаше усмивки. Нямаше смях. Лицата на мъжете, които го държаха, бяха студени. Замръзнали. Докъде стигнахме? Походът свърши. Няколко ръце натиснаха Трул Сенгар безмилостни към раните и синините му. С някаква незнайна цел мъртвите вече обитатели на този свят бяха вградили по върха на каменната стена тежки железни халки. Здраво ги бяха вклинили в огромните каменни блокове. Халките се нижеха равномерно по дължината на стената на интервали от по 15 крачки, докъдето стигаше погледът му. Сега тези халки имаха ново предназначение. Увиха вариги около тялото му, заковаха пранги на китките и глезените му. Стегнаха болезнено железния, покрит с шипове обрач на кръста му, промушиха варигите през железните хълки по него, изпънаха ги и го приковаха за железния пръстен. Сило му отвориха устата му, натикаха вътре желязната плочка и я затегнаха на тезика му. Последва стриженето. Една кама вряза кръг на челото му, след това крив прорез разсече кръга, острието натисна дълбоко и се заби в коста. Франите натриха пепел. Грубо отрязаха дългия му парчен потече кръв, после намазаха с гъсто лепкаво мазило останалото от косата му, втриха го силно в темето. До няколко часа цялата му коса щеше да окапе и той щеше да остане съвсем плешив. Стриженето бе абсолютно задължително неотменим акт на отлъчване. Вече беше отлъчен. Престанал бе да съществува за братята си. Никой нямаше да го оплаче. Далата му щяха да се заличат от памета заедно с името му. Майка му и баща му щяха да са създали едно дете по-малко. За неговия народ това бе най-жестокото наказание, много по-жестоко от смъртното. И все пак Трул Сенгар не беше извършил никакво престъпление. Значи до това стигнахме. Стояха над него, може би чак сега осъзнали какво се извършили. Един познат глас наруши тишината сега ще говорим за него. А след като си идем от тук, той ще престане да е наш брат. Сега ще говорим за него в един глас, казаха останалите, и някой добави. Той те предаде. Първият глас беше хладен, затъил злорадството, но Трул Сенгар беше сигурен, че го чува. Казваш, че ме е предал. Предаде те, братко. Какво доказателство имаш? От собствения му език. Само ти ли твърдиш, че си чул изречената от него измяна? Не, и аз я чух, братко. И аз! И какво каза нашият брат на всички вас? Каза, че си откъснал кръвта си от нашата. Че вече служиш на таен господар че горделивостта ти ще донесе гибел на всички ни, на целия ни народ. Значи е говорил срещу мен. Да, със собствения си език ме е обвинил в измяна към нашия народ. Обвини те. А изменил ли съм аз на нашия народ? Нека обсъдим това обвинение. Южните земи са в пламъци. Вражеските армии избягаха. Враговете вече стоят на колене пред нас и ни молят да станат наши роби, от нищо бе изкована империя. И силата ни продължава да крепне. Още и още. За да сме все по-силни, какво трябва да правим, братя мой? Трябва да издирваме. Да. И когато намерите това, което трябва да дирите, да го доставяме. На теб, братко. Разбирате ли необходимостта от това? Разбираме я. Разбирате ли жертвата, която правя за вас, за нашия народ, за бъдещето ни? Да. И въпреки това, докато издирвахте този мъж, нашия доскорошен брат, говореше против мен. Да. И още по-лошо. Говорил е в защита на новите врагове, които намерихме. Говореше. Нарече ги чистия род и каза, че не бива да ги избиваме. Но ако те наистина бяха чист род, тогава. Нямаше да изгинат толкова лесно. Точно така. Той те предаде, братко. Той предаде всички ни. Последва тишина. Ах, вече трябва да станат съучастници в твоето престъпление. И ето, че се колебаят. Той предаде всички нас, нали, братя? Да. Думата излезе от гърлата им грубо, едва изломота на колеблив, неуверен хор. Дълго време не проговори никой. След това свирепо, с едва удържан гняв прозвуча. Да, братя. И трябва ли да пренебрегнем тази опасност? Тази заплаха за измяна, тази отрова, тази напаст, целяща да все е раздор сред нас. Дали ще се разпространи? Ще се наложи ли отново да идваме тук? ни трябва да бъдем, братя. Помежду си. Един спрямо друг. Ето, вече говорихме за Него. И Него вече го няма. Няма го. Никога не е съществувал. Никога не е съществувал. Да си вървим от тук тогава. Да? Да си вървим от тук. Трулсенгар се вслушваше в стъпките им по камъните. Заглъхнаха. Беше сам неподвижен, виждаше само зацапания скал камък по край железния пръстен. Морето подмяташе гнилите трупове по брега. Пълзяха раци. Водата бавно се процеждаше през хоросана, просмукваше циклопската стена с гласа на марморещи призраци и се стичаше от другата страна. Сред неговия народ съществуваше стара, отдавна известна истина, навярно единствената истина, че природата се бори с един единствен, вечен противник. С един враг. И че да разбереш това, означава да разбереш света. Всеки свят. Природата има само един враг. И той е неравновесието. Стената бе одържала морето. И в това има два смисъла. Братя мои, не можете ли да съзрете истината в това? Два смисъла. Стената удържа морето. За сега нищо нямаше да устои на този порой. Потопът те първа започваше нещо, което братята му не можеха да разберат. И може би никога нямаше да го разберат. Удавянето бе обичайно за неговия народ. Удавянето не плашеше. И тъй, Трул Сенгар щеше да се удави. Скоро! Но знаеше, че скоро всички ще дойдат при него. Целият му народ. Брат му бе разрушил равновесието. Природата не ще го понесе. Първа книга. Ликове в скалата. Колкото по-бавна е реката, толкова по-червена тече натиска поговорка. Деца от черна къща избират сенчести пътеки. Натиска поговорка. Кучето беше разкъсало жена, старец и дете, преди войните да успеят да нахлуят в изоставената пещ в края на селцето. Звярат никога до сега не бе проявявал и най-малкия признак за вероломство. Пазил беше земите на Урит с яростно рвение заедно с събратята си в суровия им но справедлив дълг. По тялото му нямаше рани, които можеше да са забрали и да са пуснали духа на лудостта в жилите му. Нито бе обладан от болестта, докарваща пяна на устата. Никой не бе оспорвал положението му в глутницата. Всъщност не съществуваше нищо, нищичко, което да обясни този внезапен обрат. Войните го приковаха с копията си към извитата задна стена на глинената пещ. Замушкаха озъбения, виещ от болка звяр, докато не издъхна. Когато издърпаха копията си, видяха изпохапаните им, хлъзгави от слюнка и кръв дръжки. Видяха и, че железните върхове са също нахапани и като ли полустопени. Знаеха, че лудостта може да остане скрита дълбоко под повърхността, недоловима жилка способна да вгорчи кръвта. Шаманите огледаха трите жертви. Двете вече бяха издъхнали от раните си, но детето все още бе вкопчено в живота. В тържествена процесия бащата на момченцето го отнесе до ликовете в скалата, положи го в дъбравата пред седемте богове на Теблор и го остави там. Скоро след това момчето умря. Само в болката си, пред суровите ликове, всечени в отвесната скала. Тази Орис не бе неочаквана. Детето в края на краищата бе твърде малко, за да се моли. Всичко това се случи преди столетия, разбира се, много преди седемте богове да отворят очи. Годината на Оругал в Такания. 1159 година от съня на Бърн. Бяха величави сказания, обгърнати от пламъци ферми, Деца, влачени зад конете цели левги. Трофеите от него ден преди толкова време, висяха по ниските стени на дългата къща на баща му. Почернели скалпове, трошливи, крехки на вид детски челюсти. Странни късове от облекло, ушите от непозната тъкан, осъждени и опърпани. Ушички, наковани по всяка дървена колона, чак до сламения покрив. Доказателство, че Силвърлейк беше истинско, че наистина съществуваше отвъд гористите планини, долу през скритите проходи, на седмица може би две път от земите на клана Урит. Сам по себе си пътят бе тежък, прекосяваше територията на клановете Сунит и Ратит. Пътуване, което само по себе си бе достойно за легендарно сказание безшумното и невидимо придвижване през вражеските станове, разхвърлянето на камъните в огнищата, за да се нанесе най-жестока обида, избягването на преследвачи и ловци ден и нощ, докато се стигне до граничните земи, а щом и те се прекусят непозната гледка с чуждата земя и несънуваните и богатства. Карса Орлонг живееше и дишеше с разказите на дядо си. Стояха като легион, свирепи и настръхнали пред бледото, Пусто наследство на сънък сина на Палк и бащата на Карса. Сънък, който нищо не беше направил в живота си, който бе гледал своите коне в долината си и никога не беше стъпвал във вражески земи. Сънък най-големият позор за своя баща и за своя син. Вярно, сънък не веднъж беше бранил конете от набезите на други кланове. И добре ги беше бранил, с достойна за възхита ярост и с удивително умение. Но това трябваше да се очаква от мъже с уридска кръв. Урогал в такания беше лицето на клана в скалата, а Урогал бе един от най-свирепите от седемте бога. Другите кланове имаха основания да се боят от уридите. Сънък не бе по-малко опитени в обучението на сина си в бойните танци. Карса боравеше с меч от кръвнодръв много по-умело от всеки друг на годините си. Смятаха го за един от най-добрите войни от клана макар уридите да презираха лъка, бяха изключителни с копия и атлатъл, с назъбения диск и черното въже, а сънък бе обучил сина си да използва умело и тези уражия. И все пак това обучение можеше да се очаква от всеки баща в клана Урид. Карса не можеше да намери основание за гордост в такива неща. Бойните танци бяха само подготовка в края на краищата. Славата бе във всичко след това в двубойте, в набезите, в жестоките и непрестанни кръвни връжди. Не, Карса нямаше да направи това, което бе направил баща му. Щеше да тръгне по пътя на своя дядо. Ревностно. Твърде много от славата на клана се основаваше само на миналото. Твърде самодоволни бяха станали уредите с положението си сред племето Теблор. Палк неведнъж беше мърморил под нос тази горчива истина в нощите, когато костите му стенеха от стари рани и когато позорът, наречен негов син, пареше още по-дълбоко. Връщане към старите дни. И аз, Карса Орлонг, ще водя. Делъм торт е с мен. Байрод Гилд също. Всичко в първата година на белезите ни. Броили сме победи. Клали сме врагове. Крали сме коне. Размествали сме камъните в огнищата на Келит и Бурит. А сега, с новата луна и в годината на твоето именуване, Урогал, ще втъчим своя път към Силвърлек. За да избием живеещите там деца. Остана на колене, насред поляната, със сведена глава под ликовете в скалата. Съзнаваше, че ликът на Урогал, всечен високо горе, не отстъпва в свирепата си ярост на собствената му страст. Знаеше, че другите богове, затулили със своите кланове Сибале, все още ненамерената, го гледат отгоре с злобна страст и омраза. Никой от чедата им, в края на крайщата, все още не бе коленичило пред тях, за да изрече толкова дръзки клетви. Самоувереност тързаеше всички кланове на Теблор. Светът от татък планините до сега не беше дръзвал да посяга на тяхното, не беше си и помислял да го прави от десетилетия. Никакви чужденци не смееха да стъпят в земите на Теблор. Нито пък самите теблори бяха дръзвали да надничат отвъд граничните земи с черна алчност, както бяха правили често преди поколение. Последният мъж, който бе предвождал набег в чужда територия, беше дядо му. До бреговете на Силварлейк бе ходил той където фермите били изникнали от земята, като изгнили гъби и деца щъкали по нея като мишлета. Две ферми имало тогава с по няколко пристройки. Сега щяха да са повече, вярваше Карса. Три, че и четири дори. Дори денят на заколение, донесен от палк, щеше да избледнее пред това, което щяха да направят Карса, Делъм и Байрот. В това ти се кълна, Прескъпи уругал. Ще ти поднеса пир от трофеи, каквито никога до сега не са очерняли земята на тази поляна. Достатъчно навярно, за да те освободят от самия камък, тъй, че отново да можеш да крачиш сред нас, носител на смърт на всички наши врагове. Аз, Карс Орлонг, внукът на Палк Орлонг, така се заклевам. И ако се усъмниш в клетвата ми, урогал, знай, че ще тръгнем още тази нощ. Пътуването започва с залеза на това слънце. И както дневното слънце ражда слънцето на следващия ден, тъй ще се взира то отгоре в тримата войни на клана Урит, тръгнали през проходите надолу към незнайните земи. И Силвърлейк, след повече от 4 века, отново ще тръпне пред идещите войни на Теблор. Карса бавно вдигна глава. Погледът му обходи очуканата скална стена и спря на суровото, зверско лице на Ругал там, сред неговите родственици. Тъмните ями на очите сякаш се втренчиха в него и накарса му се стори, че вижда в тях алчно задоволство. Всъщност беше убеден в това и щеше да го опише като чиста истина пред Дълъм и Байрот. И пред Дейлис, тадано да изречеше благословията си той така копнееше за нейната благословия за хладните й слова. Аз, Дейлис, все още не намерила името на своето семейство, те благославям, Карса Орлонг, в твоя злокобен набег. Дано избиеш безброй деца. Дано заситят сънищата ти техните писъци. Кръвта им дано усили жаждата ти за още. Пламъци дано обсебят пътя на твоя живот. Дано се завърнеш при мен с хиляди смърти, натежали на душата ти, та да ме вземеш за своя съпруга, наистина можеше да го благослови така. В пръв, но неоспорим израз на интереса си към него. Не към Байрот с Байрот, тя само си играеше, като всяка още неумъжена жена, само за забавление. Неизваден от канията си оставаше нейният нощ на нощта, разбира се. Липсваше му студената целеустременост на Байрот слабост, която можеше и да отрича, но истината беше наявен не можеше да води. Той можеше само да следва. А Дейлис нямаше да се задоволи с това. Не. Негова щеше да е тя, на Карса, щом той се върнеше. Върхът щеше да е тя на неговия триумф след набега над Силвалейк. Лейк. За него и само за него щеше да извади Дейлис от канята своя нощна нощта. Дано избиеш безброй деца. Пламът си, Дано, обсебят пътя на твоя живот. Карса се надигна. Не шумолеше вятър в листата на брезите около поляната. Тежък беше въздухът въздух от низината изкатерил се нагоре по хребетите по дирета на газещото по небето слънце и сега сгаснещата светлина беше заседнал в поляната пред ликовете в скалата. Като дихание на боговете, което скоро щеше да се просмуче в гнилата пръст. Капка съмнение нямаше в ума на Карса, че Уругал е тук, по-близо от всякога зад каменната кожа на лицето си. Привлечен от клетвата на Карса, от обета му за връщане към слава. Като него бяха надвиснали и другите богове. Берук, тихия глас, Калб, безмълвния ловец, Теник, разбития, халат и стезателя, род жестокия и Сибавля ненамерената всички се бяха пробудили, жадни за кръв. А аз едва що тръгвам по този път. Едва що съм стигнал до 18-та година на своя живот, най-сетне истински войн. Слушал съм прадревните слова за единствения, за онзи, който ще обедини Теблор, който ще стегне клановете в едно, ще ги поведе към низините и тъй ще започне войната на народа. Шепотът на тези слова проглас на обещание е той. И мой е този глас. Невидими птици възвестиха падането на здрача. Време беше за тръгване. Делъм и Байрод го чакаха в селото. И Дейли смълчана, но вярна на думите, които щеше да изрече пред него. Байрод ще побеснее, топлият въздух над полянката се задържа дълго след като Карса Орлунг си тръгна. Меката блатиста почва бавно заличаваше отпечатъците от коленете му и стъпките на мокасините му, а пурпурният блясък на гаснещото слънце все така рисуваше грубите лица на боговете, докато сенките изпълваха долината. От земята се надигнаха седем фигури с набръчка на мръсно кафява кожа върху сгърчени мускули и тежки кости, с червени като охракоси, от които капеше тинеста черна вода. На някои липсваха крайници, други стояха на усъкътени крака. Една беше без долна челюст, лявата скула и челото на друга бяха премазани. И седемте до една бяха усъкътени. Уродливи. Някъде в скалата имаше запечатана пещера, тяхна гробница от векове и за векове краткотраен затвор, както се оказа. Никой не бе очаквал възкресението им бяха толкова усъкътени, че не можеха да вървят повече с ближните си и затова, по обичая на тяхната раса, ги бяха изоставили. Присъдата за поражение бе да те изоставят вечно неподвижен. При доблесно поражение съхранилите съзнание, техни останки щяха да се положат под открито небе, с очи към околния свят, та дано намерят покой в съзерцание на отминаващите еони. Ала за тези седми на поражението не беше доблесно и за това тъмнината на гробницата бе тяхната присъда. Капка горчивина не бяха изпитали от това. Черният дар дойде по-късно, неканен в неосветения им затвор. А с него и възможност. Искаше се само да нарушат една клетва и да се врекат във вярност други му. Отплатата, прерождение, свобода. Родът им беше белязал мястото на техния гроб с всечени в скалата лица, всяко подобие на един от седмината, са слепи, безизразни очи, взрени в зла смешка в околността. Изрекли бяха имената им, за да завършат ритуала на обвързването, имена, задържали се тук с сила, достатъчна да изкриви умовете на шаманите на народа, намерил убежище в тези планини и на платото с древното им меледерон. Здрачът се сгъстяваше. Седмината стояха смълчани и неподвижни. Шестима чакаха един да заговори, ала този един не бързаше. Свободата, макар и ограничена в тази поляна, си беше чисто ликуване, и той още не можеше да се отърве от това чувство. Още малко и тази свобода щеше да се изтръгне от последните си окови от всечените в скалата очни кухини. Службата на новия господар бе обещание за път, цял свят за преоткриване и гибел на безчетни души. Урал, чието име значеше Махната кост, познат на племето Теблор като Урогал, най сетне проговори. Ще ни стигне. Син Баалелиши лиши за мъх, си Баале ненамерената не скри съмнението си. Твърде много опование влагаш в тези пропаднали Теблор. Ха, Теблор, Та да те не знаят нищо. Дори истинското си име. Радвай се, че не го знаят из ръмжа Б. Рок хрипливо през смазаното си гърло. С изкривен врат и глава, килната на една страна, трябваше да извърне цялото си тяло, за да се взре в скалата. Все едно, син Баале, ти си имаш своите деца и те са носителите на истината. За другите забравената история най-добре да си остане забравена за нашите цели. Невежеството им е най-голямото ни уражие. Сух и ясен казва истината, заяви Уруал. Ако съзнаваха наследството си, едва ли щяхме да можем така да изопачим вярата им. Син Баал ле сви пренебрежително рамене. Онзи, Палк, също, стигаше. Според теб, Уруал достоен да поведе децата ми. Така изглеждаше. Но се провали. Наша грешка не негова израмжа Харан Алле, нетърпеливи бяхме, твърде самоуверени. Разтрогването на клетвата отне много от силата ни. Но какво е дал от себе си новият ни господар, Летен Рок? Настоя тек ист. Струйка само. Нищо повече. А ти какво очакваш? Попита кротко Урал. Той се съвзема от изпитанията си, както ние от своите. Гласът на имрод бе мек като коприна. Значи, махната кост, ти си убеден, че този внук на палк ще извая пътя ни към свободата? Да. А ако бъдем разочаровани отново, тогава започваме пак. Детето на Байрот е в отробата на Дейлис още един век чакане. И със Каимрут. Проклети да са тези дълговечните блор. Нищо не е един век. Нищо е, но и всичко махната кост. Знаеш много добре какво имам предвид. Уруалия изгледа. С основание я наричаха за бат скелет. Спомни си наклонностите и като Султейкън, алчния и глад, който ги беше довел до поражението преди толкова време. Годината на името ми се върна, рече той. Между всички нас, кой е водил клан на Теблор най-далече по нашия път, като мен. Ти ли, забад скелет? Лиши за мъх? Крак копие? Никой не проговори. Сух и ясен се измят тихо. Смълчали сме се като червен мъх. Пътят ще се отвори така обеща новият ни господар. Силата му крепне. Избранието от Уруал Войн вече има десетки души в обучението си на убиец. Души на Теблор при това. Спомнете си също, че Палк беше сам. А Карса ще разполага с двама силни войни. И да умре, все ще остане или Байрот, или Делам. Байрот е твърдо умен, но зъби Сеймрут. Метнал се на сина на палк, чичо си. И по-лошо. Егоист е. Преструва се, че следва карса, но ръката му винаги е зад гърба му. А моята зад неговия измърмори Урал. Нощта вече ни загръща. Трябва да се върнем в гробницата си. Древният войн се обърна. Забад скелет, стой близо до детето в отробата на Дейлис тя вече се храни от градта ми, увери го Имрод. Детето е момиче. Само в плът. Това, което създавам в него, нито е момиче, нито дете. Добре. Щом първите звезди примигаха високо в небето, седемте фигури се върнаха в земята. Пробудените звезди надникнаха надолу и видяха поляна, необитавана от богове. Поляна, където никога не бяха обитавали богове. Селото беше разположено на каменистия бряг, на лейдари и буйна планинска река с хъпливо студена вода, прорязала долина през иглолисната гора по пътя си към далечното море. Къщите бяха с каменни основи и стени от грубо издялани трупи от кедър, стъмни, изгърбени, обрасли с мъх покриви. По край брега се издигаха решетъчни дървени рамки, отрупани с нанизи окачена за сушена риба отвъд дървесния пояс имаше сечища за паша на конете. Между дърветата просветваха смътните пламъци на огньовете. Карса се приближи до бащината си къща, мина по край конете, застанали кротко насред поляната. Единствената заплаха за тях беше от нападателите на други кланове, защото бяха огромни и добре обучени и планинските вълци отдавна се бяха научили да ги отбягват. От време на време, по някой мечок с ръждива козина дръзваше да слезе до тук от планинската си барлога, но това обикновено съвпадаше с пасажите на сьомгата и мечките не държаха много да предизвикват нито конете, нито селските псета или безстрашните войни. Сънък ти мареше хавок, любимия си кон. Карса отдалече усети буйния нрав на животното, макар да не можеше да види в тъмното нещо повече от черна грамада. Червено око още си обикаля развързан из ръмжа той. Нищо ли няма да направиш за сина си? Баща му продължи да вчесва хавок. Червено око е много млад за такова пътуване, казах ти вече. Но си е мой и ще яздя него. Не! Липсва му независимост и все още не е препускал с конете на байрот и дълъм. Ще забиеш трън в жилите му. И какво, пеш ли да вървя? Давам ти хавок, сине. Пораздвижих го тази вечер. Готов е за езда. Карса си замълча. Беше смутен, не на шега. Обърна се и тръгна към къщата. Баща му бе окачил пътната му турба на градата до прага, да не се намокри. Мечът му от кръвно дърво висеше от сбруята до нея, току-що смазан, с бойния полумесец на урит, прясно изрисуван върху широкото острие. Карса смъкна оръжието, намести го на гърба си и дългата, увита с кожа дръжка, предназначена за двете ръце, штръкна над лявото му рамо. Турбата щеше да е на раменете на хавок, стегната за ремъка на стремената. Конските на Теблор не включваха седло за ездача войнат яздаше на голия гръб на коня, стремената бяха високо и напред. Сред трофеите от равнинните хора се срещаха седла и щом се поставяха на гърбовете на по-дребните коне от низините, показваха ясно, че тежеста при тях е изместена назад. Но при истинския боен кон задницата трябваше да е свободна от допълнителна тежест, за да осигури бързина на ритниците. Нещо повече. Войнат на всяка цена трябваше да брани шията и главата на коня си с меча и ако се наложи с бронираните си подлакътници. След малко Карса се върна при баща си и Хавок. Байрот и Далъм те чакат при брода, каза сънък. А Дейлис? Не виждаше лицето на баща си, но чу бездушния му глас. Дейлис изрече благословията си към Байрот, след като тръгнахте за ликовете в скалата. Благословила е Байрот. Да. Изглежда, съм я преценил погрешно, каза Карса, мъчеше се да надвие странния укор, стегнал изведнъж гърлото му. Е, нали е жена? А ти, татко? Ти ще ми дадеш ли благословията си? Сънък подаде и оздата на сина си и се обърна. Палк вече го е направил. Задоволи се с това. Палк не ми е баща. Сънък помълча в тъмното, сякаш премислеше. После отрони. Да, не ти е баща. Тогава ще ме благословиш ли? В какво и за какво искаш да те благословя, сине? В седемте богове, които са лъжа. За слава, която е празна дума: че ще съм доволен от това, че ще избиеш деца. Трофеите ли да благословя, които ще навържеш за колана си? Баща ми, Палк, иска да излъска до блясък младостта си, защото е стар. Какви бяха словата му за благослов, Карса? Да надминеш подвизите му ли? Едва ли? Прецени грижливо думите му. Очаквам да разбереш, че са служили повече немо, отколкото на теб. Палк, откривателят на пътя, който ще следваш, благославя пътуването ти, това бяха думите му. Сънък помълча. Когато проговори, синът му успя да лови в гласа му мрачната усмивка, макар да не можеше да я види. Точно както казах. Мама щеше да ме благослови, сопна се карса. Както е длъжна всяка майка. Ала на сърцето й щеше да тежи. Така че тръгвай, сине. Спътниците ти те чакат. Карса се озъби и се метна на широкия гръб на коня. Хавок завъртя глава и изпрахтя. Сънък проговори от тъмното. Не обича да носи гняв. Успокой се, сине. Каква полза от боен кон? който се бои от гнева, ще трябва да се научи да го носи. Кар се изпъна крак назад, плесна с юздата и плавно обърна коня. Още един плясък с юздата и конят се понесе по пътеката. По пътя към селото бяха набити четири кръвни, кола бележеха местата, където бяха принесени в жертва родственици на Карса. За разлика от другите, сънък беше оставил покритите с резба колове без украса. Стигнал бе само до там да вреже в дървото глифовете, назоваващи тримата му синове и дъщерята, принесени на ликовете в скалата, и да плисне в подножието им детска кръв, бързо измита от първия дъжд. Вместо да увие плитките им на върха на високи един човешки бой кол, около овенчаните спара и вързани с червата им шапки, само диви лози се бяха увили около изсъхналото вече чворесто дърво, а затъпеният връх беше зацапан с птичи курешки. Карса знаеше, че паметта на близките му заслужава повече и бе решен да съхрани имената им близо до устните си в мига на всяка атака, та да може да избиват с техните викове, крещящи пронизително във въздуха. Гласът му щеше да е техният глас, щом дойдеше този миг. Твърде дълго бяха търпели пренебрежението на баща си. Пътят се разшири, обкръжен от стари пънове и ниска хвойна. Напред през сивия дим проблясваха мъртвешки пламъците на огньовете сред тъмните тромави конични къщи. Край един от огньовете чакаха двама конници. До тях, загърната в кожи, стоеше жена. Дейлис. Благословила е Байрод Гилд, а сега идва да види как си отива. Карса подкара нагоре в лек тръс. Той беше водачът и щеше да го покаже ясно, от самото начало. Байрот и Делъм чакаха него в края на Крайщата, а кой от тримата бе отишъл при ликовете в скалата. Дейлис беше благословила следовник. Нима той, Карса, се беше държал твърде отчуждено. Какво пък, това беше бремето на предводителите. Трябваше да го е разбрала. Спря челиво коня си пред тях. Байрод беше едър и широкоплещест, макар и не толкова висок като Карса и Делъм. Приличаше на мечок отдавна го беше разбрал и това му вдъхваше самоувереност. Сега разкърши рамене, като да ги отпусне преди тръгване и избоботи. Дръско начало, братко, с тази кражба на бащиния тикон. Не съм го откраднал, Байрод. Сънък ми даде и хавок, и благословията си. Нощ на чудеса ще да е тази. Дали Оругал не е слязал от скалата да те целуне по челото, Карса Орлонг? Дейлис и Сумтя. Да беше стъпил на тленната земя, щеше да завари пред себе си само един от нас тримата Карса, не отвърна нищо на язвителната шега на Байрот. Очите му бавно се извърнаха към Дейлис. Благословила си Байрот, тя сви пренебрежително рамене. Загубила си кораж. Колко жалко! Очите й блеснаха от гняв. Усмихнат, той се обърна отново към Байрот и Делъм. Звездите въртят колелото. Да тръгваме! Но Байрот пренебрегна думите му и вместо да изрече ритуалния отговор, изръмжа лош избор да отприщваш върху нея на ранената си гордост. Дейлиш ще бъде моя жена, щом се върнем. Да удариш нея е все едно да удариш мен. Гласът на Карса беше тих и невъзмутим. Удрям когато поискам. Байрот. Разколебаният кораж може да плъзне като болест. Нейната благословия не е ли заседнала в теб като проклятие? Аз съм главатар. Каняте да ме предизвикаш сега, преди да сме напуснали нашия дом. Байрот отпусна рамене, бавно се наведе над врата на коня си и процеди през зъби. Неразколебан, кораж държа десницата ми, кар са Радвам се да го чуя! Звездите въртят колелото. Да тръгваме. Навъсен, че са го прекъснали, Байрот отвори уста да отвърне рязко, но спря. Усмихна се и се отпусна отново. Погледна Дейлис, кимнай, сякаш да потвърди някаква тайна и промълви монотонно. Звездите въртят колелото. Поведи ни, глава Тарю към слава. Делъм, който мълчаливо и безизразно бе гледал всичко това, се отзова като ехо. Поведи ни, глава тарио, към слава. Тримата войни бавно поеха през селото, Карса яздаше отпред. Старейте на племето се бяха произнесли против това пътуване, тъй че никой не беше излязал да види тръгването им. Все пак, Карса знаеше, че всички ще чуят стъпките на конете им. Знаеше, че един ден ще съжалят, че не са били свидетели на нищо повече, освен на тежкия, приглушен тътен на копитата. И все пак съжаляваше горчиво, че единственият свидетел е Дейлис. Палк дори не беше излязъл. И все пак чувствам, че ни наблюдават. Седмината, може би. Урогал, извисил се до звездите, яхнал вихрушката на колелото, сега се взира надолу към нас. Чуй ме, Урогал. Аз, Карса Лонг, в твоя име ще избия хиляда деца. Хиляда души ще положа в нозете ти. Някъде наблизо простена псев в неспокойния си сън. Ала не се събуди. На северната страна на долината, над селото, в самия край на леса стояха 23 мълчаливи свидетели на тръгването на Карса Орлонг, Байрод Гилд и Делам Торт. Призрачни в мрака между широколистните дървета, изчакаха неподвижни дълго след като тримата войни се скриха от поглед по пътя на изток. Родени Уриди Принесени в жертва от Уриди, всички те бяха братя и сестри на Карса, на Байрот и на Делам. В четвъртия месец на живота им всеки от тях бе отдаден на ликовете в скалата, положени бяха от майките си в поляната по зале слънце поднесени бяха в прегръдката на седмината и бяха изчезнали преди изгрев слънце. Дадени всички до един на нова майка. Деца на Сибале от тогава и до сега. Сибале ненамерената, самотната богиня, единствената между седмината без свое племе. И си го беше създала тайно племе, извлечено от другите шест. Научила ги бе на кръвните връзки на всеки, Та да ги свърже с непожертваните братя и сестри. Научила ги бе също така на особеното им предназначение. На съдбата, която щеше да е само тяхна и ничия друга. Нарекла ги бе своите намерени и това бе името, с което се знаеха, името на тайното им племе. Обитаваха невидими сред ближните си и никой между шесте племена не си представяше дори съществуването им. Знаеха, че някои може би го подозират, но нищо друго нямаха, освен подозрение. Хора като сънък, бащата на Карса, които се отнасяха към кръвните колове с безразличие, ако не е и с презрение. Такива хора обикновено не представляваха сериозна заплаха, макар че понякога, пред лицето на по-голям риск, се налагаха крайни мерки, както с майката на Карса. 23-мата намерени Станали свидетели на началото на пътя на войните бяха братята и сестрите на Карса, Байрот и Делъм, но им бяха и чужди също така. Макар, че в момента тази подробност като ли не беше важна. Един ще го стори рече най-големият брат на Байрот. Близначката на Делъм свира мене. Значи ще сме тук, щом този един се завърне. Тук ще сме. Още една черта, обща за всички намерени. Сибал беше белязала децата с дивашки белег, откъсната плът на лявата скула, от слепоочието до брадичката на всяко лице и с този недъг способността да изразяват чувства бе намаляла рязко. Левите им страни се бяха сковали в извърната надолу гримаса, като в израз на вечно отчаяние и по някакъв странен начин физическото дъмгосване бе лишило и гласовете им от чувства, а може би беззвучният глас на самата си бале бе повлиял неотразимо. Лишени от чувства, думите за надежда винаги прокънтяваха фалшиво в собствените им уши. До толкова, че този, който ги изрече, да замълчи. Един ще го стори. Може би. Сънък бъркаше яхнията на огнището. Вратата зад него се отвори. Тихо хриптене, тътрещи се крака, почукването на тояшката на прага. И дрезгавият, обвиняващ въпрос. Благослови ли сина си? Дадох му хавок, тате. Незнайно как Палк успя да запълни едничката дума едновременно с презрение, с отврат и подозрение. Защо? Сънък не се обърна, заслушан в мъчителното тътрене на баща си до стола най-близо до огнището. Хавок си заслужава една последна битка. Битка, която аз не мога да му дам. За Туй. Тъй. Точно както си мислех. Палк бавно се отпусна на стола и изпъшка. Законят ти е било не заради сина ти. Гладен ли си? Попита сънък. Няма да ти откажа щедрия жест. Сънък се усмихна горчиво, пресегна се, взе втора паница и я постави до своята. Планина е готов да събори, само и само да те размърда от сламата из палк. Това, което върши, не е зарад мен, тате. За тебе е, според него само най-жестоката възможна слава може да постигне нужното да заличи позора, който си ти, сънък. Ти си пълзящият храст между двете високи дървета, дете на едното и господар на другото. Зато и се пресегна той към мен, пресегна се. Не те ли гложди, не те ли е яд там, в сянката между Карса и мен? Изборът винаги е бил твой. Лошо. Сънък напълни двете паници и се надигна да подаде едната на баща си. Белегът по стара рана не боли. Да не изпитваш болка не е добродетел. Сънък се усмихна и седна на другия стол. Разкажи ми, тате. Като някога. В онези дни след твоя триумф. Пак ми разкажи за децата, които си избил. За жените, които си посякал. За опожарените домове ми разкажи, за рева на добитък и овце, заклещени в пламъците. Ще ми се отново да видя пожарите, пламнали в очите ти. Разбърка и пепелищата. Тате! Когато заговориш за онези дни, сине, чувам само оная проклета жена. Яш, тате, че да не оскърбиш мен и дома ми. Ща, винаги си бил грижлив гост. Тъй е. Двамата млъкнаха и започнаха да ядат. После сънак остави паницата си на пода, стана, взе паницата на палк и я хвърли в огъня. Баща му се облещи. Сънък го изгледа отгоре. Никой от двама ни не ще доживее за връщането на Карса. Мостът между теб и мен вече е скъсан, Ела още веднъж до вратата ми, тате, и ще те убия. Хвана за старик, с две ръце, надигнах го, повлече го към вратата и го изхвърли навън. След него и тояшката му. Яздаха по стария път, виещ се по край гръбнака на планините. Тук, там стари свлачища прекъсваха пътя, повлекли със себе си ели и кедри, и храсти и ниски дървета бяха пуснали корен, посипайте, което затрудняваше минаването. На два дни и три нощи пред тях бяха земите на Ратит, а от всички останали племена на Теблор, тъкмо с Ратидите най-много връждуваше племето Горит. Набези и жестоки убийства от векове бяха заплели двете племена в кълбо на омраза и злост. Алакарса не мислеше да премине невидимо през земите на Ратит. Патека от кръв смяташе да изсече през истински и въображаеми обиди с отмъстителен меч, та да струпа с това още десетки и десетки души на теблор на името си. Знаеше много добре, че двамата войни, които яздеха зад него, вярват, че пътят им напред ще е с промъкване и с кришум. Бяха само трима в края на крайщата. Но урогала е с нас, а точно сега е неговият сезон и ние ще се прославим в негово име и в кръв ще разбудим и ще стъпчем осите в собственото им гнездо и ратидите ще научат и ще се боят от името на Карса Орлонг. И сунидите, като им дойде редът. Бойните коне стъпваха предпазливо по рехавия сипей на скорошното свлачище. Много сняг бе навалял предната зима, много повече, отколкото помнеше Карса през целия си живот. Много преди ликовете в скалата да се пробудят, за да възвестят на стареите в сънища и в транс, че са надвили старите духове на Теблор и вече им се дължи преклонение. Много преди отнемането на вражески души да се превърне в най-висшето стремление за Теблор, духовете, властвали над земята и нейния народ, бяха кости от скала, плът от земя, коса и кожа от лес и долчинки, а дъхът им бе вятърът на всеки сезон. Зимата идваше и си отиваше с страховити бури високо в планините, в свирепия напън на духовете в тяхната вечна взаимна война. Лято и зима бяха като едно, неподвижни и сухи. Но в лятото се долавеше умора, а в зимата леден, крехък покой. Та затова Теблор гледаха на лятото със съчувствие към изтощените от битки духове, а зимите презираха заради слабостта на войните, защото каква полза имаше в иллюзията за мир, по-малко от 20 на дни оставаха от този сезон пролета. Високопланинските бури затихваха по частота, както и по ярост. Макар ликовете в скалата отдавна да бяха унищожили старите духове и като чили бяха безразлични към прехода на сезоните, тайно в душата си Карса гледаше на себе си и на своите спътници, като на предвестници на една последна буря. Мечовете им от кръвно дърво щяха да прокънтят сред нищо неподозиращите ратит и сунит сехото на древен гняв. Минаха с влачището. Пътят лъкатушеше надолу към долина, открита за яркото следобедно слънце. Добре ще е да вдигнем бивак, глава Тайо. Конете трябва да отдъхнат, обади се Байрот зад Карса. Твоят кон може би има нужда от отдих, Байрот отвърна Карса. Твърде много нощни пирове тежат на кокалите ти. Вярвам, че това пътуване отново ще те направи войн. Твърде много слама познава гърбът ти напоследък. И Дейлис, когато те яха, Байрот се засмя, но не отвърна нищо. Делъм подвикна. И моят кон има нужда от отдих, главатарю. Поляната отпред е добра за бивак. Тук се въдят зайци и ми се ще да наглася клопките. Карса свира мене. Две вериги на шията ми значи. Бойните викове на стомасите ви ме оглушиха. Тъй да бъде. Спираме на бивак. Огън не можеше да има, тъй че изядоха зайците, хванати от дълъм, сурови. Някога такова ядене щеше да е рисковано, защото зайците често носеха болести, които можеше да се убият само с печене, и повечето от тях бяха фатални за теблор. Но с идването на ликовете в скалата, болестите сред племената Теблор бяха изчезнали. Вярно, все още ги измъчваше лудост, ала това нямаше нищо общо с изяденото или изпитото. Понякога, обясняваха стареите, бремето, наложено от седмината над човек, се оказвало твърде тежко. Умът трябваше да е силен, а силата се коренеше във вярата. За слабия човек, за този, който познава съмнението, правилата и ритуалите можеше да се превърнат в клетка, а затворът водеше до лудост. Насядаха около малката яма, изровена от дълъм за заешките кости, и не си казаха почти нищо, докато ядяха. Небето бавно губеше цвета си, звездите подхващаха своето колело. Взгъстяващия се сумрак Карса слушаше, как Байрод осмуква заешкия череп. Винаги свършваше последен, защото не оставяше нищо и щеше и на другия ден още да дъвче маста под кожата. Най-сетне Байрот хвърли в дупката празния череп, отпусна се доволен и облиза пръстите си. Мислех си напоследък за пътя, който ни чака подхвана дълъм през земите на Ратит и на Сунит. Не бива да вървим по пътеки, които ще ни открояват на хоризонта, даже и на голите скали. Значи трябва да избираме по-низките. Но пък те ще ни водят много близо до биваците им. Мисля, че трябва да пътуваме нощем. Още по-добре, каза Байрут. Ще правим удари ще им обръщаме камъните на огнищата и ще им крадем парата. Може пък и някои заспали войни да ни дадат душите си. Крием ли се денем, малко дим ще виждаме, който да ни покаже къде са биваците, каза Карса. Нощем се вдига вятър и няма да ни помогне да им намерим огнищата. Ратидите и сонидите не са глупци. Няма да тъкмят огньове под навеси или до скали няма да видим желаните светлини, отразени в камъка. А и конете виждат по-добре и стъпват по-сигурно денем. Ще яздим денем. За миг Байрот и Дълъм не отвърнаха нищо. После Байрот се окашля. Така ще се намерим във война, Карса. Ще бъдем като стрела на ланиди в полета и през леса ще сменяме посоката с всяка клонка, клон или ствол ще сбираме души като ярост на буря, Байрот. Война, казваш. Да. Боиш ли се от война, Байрот Гилд? Само трима сме, главатарио каза Делам. Да. Но ние сме Карса Орлонг, Байрот Гилд и Делам Торт. Сражавал съм се срещу 24-ма войни и ги избих всичките в танца с меча нямам равен, ще го отречеш ли? Дори стареите са го казвали с благоговени. И ти, делъм, виждам 18 езика, окачени на врата на бедрото ти. Можеш да хванеш дирета на призрак и да чуеш търкалянето на камъче от 20 крачки. И Байрот, по времето, когато носеше по себе си само мускулти, Байрот не прекърши ли гръбнака на един барит с голи ръце? не свлече ли до земи един боен кон, тази свирепа сила дреме в теб, но това пътуване отново ще я разбуди. Всеки други трима. Да, ще се плъзгат и криволичат в тъмното, ще обръщат камъни в огнища, ще късат пара и ще прекършат няколко гръкляна на заспали войни. Достатъчно доблестна слава за всеки други трима войни. Но за нас... Не. Главатарят ви каза. Байрод се ухили на Делам. Я да зяпнем нагоре и да погледаме колелото, Делам Торт, че малко такива дивни гледки ни остават. Карса бавно се изправи. Човек следва главатаря си, Байрод Гилд. Не спори с него. Колебанията ти заплашват да ни отровят всички. Вярвай в победата или се връщай веднага. Байрод свира мене отпусна се и изпружи увитите си в кожа крака. Велик главатар си, Карса Орлонг, но си сляп за хумора, за жалост. Имам вяра, че наистина ще намериш славата, която дириш, и че двамата с делъм ще блестим като по-малки луни, но ще блестим все пак. На нас ни стига. Престани да се съмняваш, главатарю. Ние сме тук, с тебе, Оспорвате мъдростта ми. За мъдрост не сме си говорили до сега, отвърна Байрот. Ние сме войни, както сам каза Карса. И сме млади. Мъдростта е за старите. Стареите, да, сопна се Карса. Които не пожелаха да благословят пътя ни, Байрот се изсмя. Това си е наша истина и трябва да я носим със себе си, неизменна и горчива в сърцата ни. Но щом се върнем, глава Тарио, ще разберем, че тази истина се е променила, докато ни е нямало. Ще се окаже, че благословията в края на краищата е била дадена. Почакай и ще видиш. Очите на Карса се разшириха. Стареите ще излъжат. Разбира се, че ще излъжат. И ще очакват от нас да приемем новите им истини, а ние ще ги приемем, да, ще трябва да ги приемем Карса Орлонг. Славата на успеха ни ще трябва да сплоти народа да я стискаме за себе си е не само егоистично, но може да се окаже гибелно. Помисли над това, главатарио. Ще се върнем в селото с твърденията си. Е да, и с няколко трофея за доказателство на историята ни, но ако не споделим с тях славата си, стареите ще се погрижат твърденията ни да познаят отровата на неверието неверие. Тея. Ще повярват, но само ако могат да си припишат от нашата слава. Ще повярват, но само ако и ние на свой ред им повярваме в тяхното пресътворяване на миналото, в благословията, която не е дадена, но вече е дадена, вселените, всички струпали се край пътя при нашето тръгване. Всички са били там, или така поне ще ти кажат, и рано или късно, самите те ще започнат да го вярват. Сами ще всекат в умовете си тези сцени. Още ли те обърква това, Карса? Ако е тъй, по-добре е изобщо да не говорим за мъдрост. Теблорите не играят игри на заблуда израмжа Карса. Байрот го изгледа за миг, после кимна. Не играят. Вярно, Делъм срита в дупката пръст и камъни и каза. Време е за спане. И стана да провери вързаните коне. Кар се изгледа байрод изпод вежди. Умът му е като ланицка стрела в гората, но ще му помогне ли това, що мечовете ни от кръвно дърво и свистят от ножниците и от всяка да бойни викове. Тъй става, когато мускулът стане на мас и слама полепне по гърба ти. Словесните двобои нищо не ще ти спечелят, Байрут Освен най-много езикът ти да не изсъхне толкова бързо на колана на някой ратит. Най-малко 8 каза делам. С един младок, може би. Всъщност, огнищата са две. Убили са си в мечок от уния, дето обитават пещерите и носят трофей. Което значи, че са доволни. Байрот кимна. Това е добре. Карса го изгледа намръщено. Защо? Вражеският начин на мислене, главатарю. Ще се чувстват непобедими и това ще ги направи непредпазливи. Имат ли коне, делъм? Не. Сивите мечки познават много добре тропота на копитата и да са водили кучета на лува, никое не е оцелял. Още по-добре. Бяха слезли от конете и стояха при свити в края на леса. Дълъм се бе промъкнал напред да огледа бивака на ратидите. По пътя си през високата трева, пъновете и храсталаците не беше раздвижил един стрък или лист. Слънцето висеше високо и въздухът бе сух, топъл и неподвижен осем повтори Байрот и се ухили на Карса. И младок. Трябва да бъде свален пръв. За да познаят срам оцелелите. Очаква да загубим. Остави го на мен, каза Карса. Атаката ми ще е бърза и ще ме отведе от другата страна на бивака им. Войните все още ще се обърнат и всички с лице към мен. Тогава ще нападнете вие. Далъм примига. Искаш да ги ударим в гръб. Да изравним броя? Да. После ще продължим с единични двубой. Ще се промъкваш ли крадашком по пътя си? Попита Байрот и очите му блеснаха. Не. Ще ударя. Тогава ще те вържат главатарю. Няма да успееш да стигнеш до другата страна. Няма да ме вържат Байрот Гилд. Деветима са. Гледайте танца ми тогас. Защо не използваме конете си, глава Тарио, Попита Делъм. Омръзнаха ми приказките. Последвайте ме, но по-бавно. Байрот и Делъм се спогледаха, после Байрот свира мене. Ще сме ти свидетели, тогас. Карса развърза мече си от кръвно дърво и дланите му се стегнаха около овитата с кожа дръжка. Дървото беше тъмно-червено, почти черно, и изрисуваният боен полумесец сякаш се носеше на един пръст над стъклената гладкост на повърхността. Резецът беше почти прозрачен там, където кръвното масло, втрито в грапавините, се беше втвърдило, за да замести очуканото дърво, Никакви штръпки нямаше порезеца, само лека извивка на тънката линия, където повредата се бе оправила сама, защото кръвното масло се вкопчваше в памета му и не търпеше очукано и нащърбено. Кар се изпъна мече пред себе си, после се шмугна в високата трева и танцът му се ускори по пътя. Щом стигна мечета диря, която му бе показал делъм, се присви още по-ниско и продължи по отъпканата пътека, без да забавя и станеният връх на меча сякаш го водеше, сякаш прорязваше собствения си непогрешим път през сенките и слънчевите лъчи. В центъра на ратитския бивак трима от осмината възрастни войни се бяха скупчили около мечешкия бут, току-що го бяха развили от еленовата кожа. Други двама седяха наблизо и втриваха кръвно масло в оръжията си. Последните трима стояха и си говореха на три крачки в страни. Младият беше на другия край. Карса изкочи на поляната. На разстояние до 100 крачки един теблор можеше да тича със скоростта на боен кон. Появата му бе като взрив. В един миг 8 отдъхващи си войни и един младок. В следващия теметата на двама от стоящите войни бяха посечени с един единствен хоризонтален замах. Разхвърчаха се коса и кости, кръв и мозък швирнаха и плиснаха в лицето на третия ратит. Той залитна назад, завъртя се наляво и видя как с обратния замах мечът на Карса и свистя под брадичката му и изчезна. Видя с все така око корени от изненада очи, как сцената наоколо дивашки се завъртя, преди да разцъфти мракът. Без да се спира, Карса скочи високо, за да отбегне главата на война, щом тя тупна на земята и се затъркаля. Ратилите, които смазваха мечовете си, вече бяха скочили с готови за бой оръжия. Разпръснаха се и се втурнаха към Карса, за да го хванат от двете страни. Той се изсмя, завъртя се и скочи между тях. Мечовете им бяха къси, направо касапски ножове. Карса придърпа меча си в плътен гард и се сниши. Трите остриета улучиха целта си, забиха се в него. Инерцията изтласка Карса през стената от мъжки тела. Той отнесе ножовете със себе си, завъртя се вихрено и мечът му посече две ръце, после нечия мишница. Като откъсна рамото с лопатката, извита плочка кървава кост, нашарена звени и провиснала от кълбо сухожилие за гърчещата се все още ръка, люшнала се в полета си да стигне небесата. Нечие тяло се хвърли с ръмжене напред, за да стегне сяките си ръце краката на Карса. Все така със смях урицкият главатар замахна надолу с меча и Ефесът изхрущя в черепа на война. Ръцете потръпнаха и се смъкнаха. Отдясно към врата му свистя меч, Карса се извъртя да го посрещне със своя, с блъсъкът и скънтя камбанен ек. Чу пристъпването на Ратида зад себе си, усети как се разцепи въздухът пред острието, замахнало към лявото му рамо, и мигновено се сниши в дясно. Собственият му меч се завъртя в колело в изпънатите му ръце. Острието се люшна нагоре и по край свирепия замах на война. Посече двете китки и разпра корема от пъпа и през него, между гръдния кош и върха на бедрото, след което изхвърча навън. Без да спира въртежа, докато падаше, кар се извира мене и поднови замаха си, затруднен от кости и плът. Посичащият удар изфуча над земята и улучи последния ратит в левия глезен. Земята се натресе в дясното рамо на Карса, той се превъртя, мечът блесна по край тялото му и отклони, но не до край, удара отгоре огън разкъса дясното му бедро. Карса излезе от обхвата на война, който вече ревеше и се тътреше назад. Карса се надигна. От десния му крак шуртеше кръв усети болезнено жегване в левия хълбок, в гърба, под дясната плешка и в лявото бедро там все още бяха забити трите ножа. И се озова лице в лице срещу младия. Не повече от 40 годишен, все още не достигнал пълния си ръст, смършеви крайници, каквито често биваха неготовите. С очи, изпълнени с ужас. Карса му намигна и се извъртя, за да довърши еднокракия войн. Той крещеше. Байрут и Делъм се бяха добрали до него и се бяха включили в играта, мечовете им посичаха другия крак и двете ръце. Ратидът лежеше на земята между двамата, крайниците му се гърчеха, кръвта му швиртеше по отъпканата трева. Младокът побягна в гората. Главатарят се усмихна. Байрут и Делъм се чаха на парчета, гърчещия се на земята, ратидски войн. Хвърчаха късове месо и кост. Ядосани бяха, разбра Карса. Не им беше оставил нищо. Заряза двамата си спътници с бруталното им изтезание, стисна зъби и изтръгна единия нож този от бедрото си. Бликна кръв, но не силно, значи нямаше поразена главна артерия или вена. Ножът в левия му хълбок се бе плъзнал по край ребрата плоско под кожата. Измъкна го и го хвърли в страни. Последният нож, забит дълбоко в гърба му, беше по-труден за достигане и му отне няколко опита, докато успее да стисне здраво оплесканата дръжка и да го изтръгне. По-дълго острие щеше да стигне до сърцето му. Тази сигурно щеше да се окаже най-дразнещата от трите незначителни рани. Последната в бедрото и в задника бе най-сериозната. Трябваше да се зашие и известно време щеше да го боли и при езда, и при ходене. Загубата на кръв или фатален удар бяха усмирили Ратида и Карса чу тежките стъпки на приближаващия се Байрот. Но в крясък му подсказа, че дала му другите паднали. Главатарио Глас стегнат от гняв. Карса бавно се обърна. Да, Байрот гилд. Лицето на Едрия войн беше мрачно. Остави младока да избяга трябва да го хванем веднага, а няма да е лесно, понеже тези земи са негови, не наши. Беше предвидено да избяга от върна карса. Байрот се наваси. Ти си умният на търти карса. Защо това трябва да те озадачава толкова? Той ще стигне до селото си. Тъй. И ще разкаже за нападението. ТРИМА УРИДСКИ ВОЙНИ Следва ярост и припряна подготовка. Байрот леко кимна и продължи. Лувът тръгва, търсят ТРИМА УРИДСКИ ВОЙНИ. ПЕШАЦИ Младокът е сигурен в това. Ако уридите бяха имали коне, щяха да ги използват, разбира се. ТРИМА СРЕЩУ ОСЕМ ДА ПОСТЪПЯТ ДРУГОЯЧЕЯ е ЛУДОСТ Такаловът се ограничава в това, което търси, в рамките на мислене, във всички неща. Три мауритски войни, пешаци. Делъм беше дошъл при тях. Гледаше безизразно Карса. Делъм торт иска да говори рече Карса. Искам главатарио. Младокът. Ти всече образ в ума му. Ще се вкочани там, Цветовете му няма да избледнеят, а ще се изострят. Ехото от писъците ще става все по-силно в черепа му. Познатите лица замръзнали вечно в израз на болка. Този младок, Карса Орлонг, ще порасте. И няма да се примири да следва някого, ще предвожда. Ще трябва да води и никой не ще предизвика свирепата му ярост, бляскалото дърво на волята му, маслото на неговата стръв. Карса Орлонг ти създаде враг за уридите, враг, пред когото ще бледнее всичко, което сме имали до сега. Един ден този главатар на Ратит ще коленичи пред мен, каза Карса. Така се заклевам. Тук, над кръвта на ближните му. Така се заклевам. Въздухът изведнъж се смрази. Тишина надвисна над поляната, нарушавана само от бръмченето на мухите. На лицето на делъм се бе изписал страх. Байрот извърна лице. Тази клетва ще те унищожи, Карса Орлонг. Никой ратит не коленичи Претурит. Освен ако не хвърлиш трупа му върху някой пън, вече търсиш невъзможното, а това е пътят към лудостта. Една клетва от многото, които съм дал, рече Карса. И всяка от тях ще се спази. Бъдете свидетели, ако смеете. Байрот огледа кожата на сивия мечок и оголения от плата череп трофеите на ратилите и пак се обърна към Карса. Имаме ли избор? Ако все още дишате, отговорът е не, Байрот Гилд. Напомни ми да ти кажа някой ден, Карса Орлонг. Какво да ми кажеш? Какво е животът за тия от нас, които сме в сянката ти? Делъм пристъпи към Карса. Раните ти трябва да се зашият, глава Да, но само тази от меча за сега. Трябва да се върнем при конете и да препуснем, като ланицка стрела. Да, точно така, Делъм Торт. Ще ти събера трофеите, Карса Орлонг подвикна Байрот. Благодаря ти, Байрут Гилд. Ще вземем и кожата и черепа. Двамата с Дълъм можете да ги задържите. Дълъм се обърна към Байрут. Вземи ги, братко. Сивият мечок ти отива повече, отколкото на мен. Байрут кимна благодарно и махна към разчленения войн. Ушите и езикът му са твой, Дълъм Торт. Тъйде, от всички племена на Теблор ратидите гледаха най-малко коне. При все това на всяка поляна, през които минаваха Карса и двамата му спътници, имаше стада. На една се натъкнаха на възрастени двама младоци, които пасяха шест коня. Убиха ги и взеха трофеи и конете всеки поведе по два. Час преди да падне нощната тама, стигнаха до разклонение на пътеката. Продължиха още 30 раз тега по долното, пуснаха поводите и подкараха напред ратицките коне, след това се върнаха до разклона и продължиха по горната пътека. Делъм слезе и изостана, за да заличи дирите. Штом звездното колело се завъртя в небето, отбиха от каменистата пътека и си намериха малка поляна, където да вдигнат бивака си. Ядоха глиганско, после Делъм отиде да нагледа конете и да ги изтрие с влажен мъх животните бяха уморени и ги остави невързани, та да могат да походят по поляната. Карса огледа раните си и забеляза, че са започнали да се слепват. Така ставаше при Теблор. Доволен, намери в дисагите шишенцето с кръвно масло и почна да оправя оръжието си. След малко дълъм се върна и двамата с Байрот последваха примера му. Утре оставяме тази пътека, рече Карса и хващаме надолу по широките и по-леките в долината ли? Попита Байрот. Ако сме бързи, можем да прекусим земята на Ратит за един ден, рече Делъм. Не. Ще яздим на високо по козите и овчи пътеки отвърна Карса. После отново слизаме в долината. Байрут гилд, щом лувът е тръгнал, кой ще остане в селото? Тежкият мъж придърпа новия си меч и ямурлук и се загърна в него, преди да отговори. Младоци. Жени. Старите и недъгавите. Псета. Не, лувът ще ги е взел. Тъй, че нападаме селото, глава Тарио. Да. После намираме дирята на лува. Делъм вдиша дълбоко и бавно издиша. Карсор Лонг, селото на нашите жертви, до тук не е единственото село. Само в първата долина има поне още три. Ще се разчуе. Всеки воин ще вдигне меча си. Всяко псе ще бъде отвързано и насъскано. Войните може и да не ни намерят, но псетата ще ни намерят. А имаме да прекусим още три долини из Рамжа Байрот. Малки изтък на Карса. И ги прекосяваме в южните им краища, на ден или повече езда от северните входове и в средата на земите на Ратит. С такава кипнала ярост ще ни подгонят. Глава Тарио, че ще ни последват и в долините на Сунит на Меси се делам. Карса обърна меча, за да го изтърка и от другата страна. Така се надявам, делам торт но ще те питам нещо. Кога за последен път Суниди са видели Урит? Дядо ти рече Байрут. Карса кимна. И знаем добре бойния вик на ратидите, нали? Искаш да предизвикаш война между Ратит и сунит. Да, Байрут. Войнат бавно поклати глава. Още не сме свършили с Ратит. Карса Орлонг. Много напред стига планът ти, главатарю. Само гледай какво иде, Байруд Гилд. Байрод вдигна мечешкия череп. Долната челюст още висеше на една засъхнала жила. Той е откъсна и я хвърли на страна. После извади кълбо и почна здраво да стяга костите, като оставяше дълги краища отдолу. Карса го гледаше с любопитство. Черепът бе твърде тежък дори за Байрот, за да го носи като шлем. А трябваше и да откърши коста отдолу, където беше най-здрава, около дупката от гръбнака. Дълъм стана и каза. Ще легна да поспя. Имаш ли къишки, Карса Орлонг? Попита Байрот. Вземи колкото щеш, отвърна Карса и също се надигна и гледай да поспиш тая нощ, Байрут В първия час на утрото чуха лая на псета в обраслото с гора дъно на клисурата заглъхна, когато поеха по пътеката високо по край скалите. Щом слънцето се озова точно над тях, Делъм намерила катушеща пътека надолу и започнаха спускането. Някъде по средата на следобеда излязоха на осеяни спънове сечища и подушиха дима от селото. Делъм слезе и се промъкна напред. Скоро се върна. Както предположи, главатарио. Видях 11 старци, три пъти по-толкова жени и 13 младоци, всички много млади. Мислят, че по-големите са тръгнали с лува. Няма коне. Нито псета. Метна се на коня си. Тримата уритски войни измъкнаха мечовете си. После извадиха шишенцата с кръвно масло и пръснаха по няколко капки по ноздрите на конете. Те рязко вирнаха глави и се напрегнаха. Аз съм отясно, каза Байрот. А аз в средата, заяви Карса. Аз съм отляво, тогава рече Делъм и се намръщи. Ще ги попилееш, глава Тарио. Днес се чувствам щедър, Делъм торт. Това село ще е за славата на теб и Байрот. Погрижете се никой да не се измъкне. Никой няма да се измъкне. И ако някоя жена се опита да подпали къща, за да върне лува, убийте я. Няма да са толкова глупави, рече Байрот. Ако не се съпротивляват, ще получат нашето семе, но ще живеят. Тримата свалиха юздите на конете и ги увиха около кръста. Наместиха се по-напред върху конските рамене и вдигнаха коленете си високо. Карса пъхна десницата си през ремъка на меча и го завъртя веднъж във въздуха, за да го стегне. Двамата го последваха. Хавок под него потрепери. Поведи ни, главатарю, рече Делам. Лекият натиск подкараха Вок напред, три крачки и после тръс, бавно и налеки от отскоци, докато прекосяваха с спънове сечище. Леко обръщане наляво и поеха към главния път. Щом го стигна, Карса вдигна меча си и конят се понесе в галоп. Седем дълги скока и вече бяха в селото. Другарите на Карса вече се бяха разделили от двете му страни, за да излязат зад къщите, за него бе останала главната улица. Видя в края и, точно пред себе си, няколко души. Обърнаха глави и във въздуха прокънтя писък, пръснаха се деца. Мечът и свистя и посече с лекота крехката млада кост. Карса хвърли поглед надясно и хавок зави, копитата изритаха напред и стъпкаха един старец. Започна гонитба, кървава сеч. От татък къщите, от към буклучните ями, отекнаха нови писъци. Карса стигна до другия край на улицата. Видя един младок да тича през глава към дърветата и препусна след него. Момъкът носеше тренировачен меч. Чу тежкият тропот от копитата на бързо догонващия го хавок Спасителната гора все още беше много далече пред него и се обърна. Замахът на Карса посече меча играчка, после мина през шията и обезглавеното тяло на момчето се просна на земята. Така съм загубил братовчет. Посечен от ратит. Взели са му ушите и езика. Тялото му било увесено на клон за единия крак. Главата му била омазана с нечистоти. Това е отмъстено. Отмъстено, Хавок забави, след това обърна. Кар се огледа селото. Байрот и Далъм бяха довършили клането си и вече събираха жените на стадо на поляната около селското огнище. Подкара Хавок натам в лек Галоп и щом го спря, каза. Тези на вожда са мои. Байрот и Далъм кимнаха и той усети повишения им дух по лекотата, с която му отстъпиха привилегията. Байрот се обърна към жените и махна с меча. Една красива жена на средна възраст пристъпи напред, а след нея по-младо нейно копие девойка може би на годините на Дейлис. Двете го загледаха също толкова изпитателно, колкото кар тях. Байрот Гилд и Делъм Торт вземете своите първи от останалите. Аз ще пазя. Двамата войни се охилиха скочиха от конете и се хвърлиха между жените да си изберат по една. След малко се скриха в отделни къщи, повели плячката си за ръка. Войните ти не са слепи колко готови бяха тия двете и сумтя жената на вожда. Техните бащи или мъже няма да останат доволни от тази готовност, рече Карса. Уридски жени не биха. Никога няма да го узнаят, главатарио отвърна жената на вожда. Освен ако ти не им го кажеш, а каква е вероятността за това? Няма да ти оставят време за подигравки, преди да те убият. Аха, вече разбирам, добави тя, пристъпи по-близо и го изгледа твърдо. Мислил си, че уридските жени са различни, а сега разбираш, че това е лъжа. Всички мъже са глупци, но ти може би вече не си толкова голям глупак, щом истината се промъква в сърцето ти. Как ти е името, главатарио? Много говориш из Рамжа Карса. Аз съм Карса Орлонг, внукът на Палк. Палк. Да. Карса се ухили. Виждам, че го помниш. Дете бях. Но да, знаем го много добре. Още е жив и сънят му е спокоен, въпреки проклятията, които сте струпали на името му. Тя се изсмя. Проклятия ли? Няма проклятие. Палк склони глава да ни помоли да мине през земите ни. Лъжеш. Тя го изгледа съсредоточено и вдигна рамене. Щом казваш? Една от жените в къщите извика, а лавикът бе повече от страст, отколкото от болка. Жената на вожда извърна глава. Колко от нас ще вземат семето ви, главатарю? Карса се отпусна. Всички. По 11 пъти всяка. А колко дни ще отнеме това? Сигурно ще искате и да ви готвим. Дни ли? Разсъждаваш като старица ние сме млади. Пък ако се наложи, имаме си кръвно масло. Очите й се разшириха. Другите зад нея зашепнаха и замърмориха. Жената на вожда се обърна, усмири ги с поглед и отново погледна Карса. Никога до сега не си използвал кръвно масло за това, нали? Вярно е, ще ти пламнат слабините. Твърд ще си дни наред. Но, глава Тарио, не знаеш какво ще причини то на нас, жените. Аз знам, защото и аз бях някога млада и глупава. Дори силата на съпруга ми не можа да задържи зъбите ми от гърлото му, и той още си носи белезите. Има и още. Това, което ще продължи у вас по-малко от седмица, нас ни мъчи с месеци. Тъй, че ако ние не избием мъжете ви, щом се върнат, ще го сторите вие отвърна Карса. Това ме радва. Вие тримата няма да преживеете до заранта. Много ще е интересно, не мислиш ли, усмихна се Карса. На кого от трима ни първо ще му потрябва? Обърна се към всички жени. Съветвам ви да сте по-страстни, за да не сте първите, които ще ни провалят. Байрот се появи и кимна на Карса. Жената на вожда въздъхна и махна с ръка на щерка си да излезе напред. Не рече Карса. Жената спря объркана. Но, няма ли да искаш дете от това дете? Първата ти ще получи най-много семе. Така е. Ти обаче да не си минала родилната възраст. След дълго мълчание, тя поклати глава и прошепна. Карса Орлонг, искаш съпругът ми да те прокълне. Кръв ще изгори върху каменните устни на самия имрод. Сигурно. Карса слезе от коня и пристъпи към нея. Хайде, заведи ме в къщата си. Тя се дръпна. Къщата на моя съпруг. Глава Тарю, не, моля те, да изберем друга. Къщата на мъжът израмжа Карса. Свърших с приказките. Ти също. Час оставаше до мръкване, а Карса вече водеше към къщата последната от наградите си щерката на вожда. Не им беше дотрябвало кръвното масло на тримата с байрот и Делъм. Байрот твърдеше, че това е доказателство за уридското мъжество. Макар Карса да подозираше, че честа по-скоро се пада на усърдието и отчаяната изобретателност на ратитските жени. Последните няколко бяха направо безмилостни с тримата войни. Вкара младата жена в сумрачната къща, тръшна вратата и пусна мандалото. Тя се обърна към него, килнала с любопитство брадичка. Мама каза, че си бил удивително нежен. Той я изгледа като дейли се, но и не е. Няма е тъмната жилка от тая. Това е. Разлика. Смъквай си дрехите. Тя бързо се измъкна от кожената риза. Ако бях първата, Карса Орлонг, семето ти щеше да хване корен. Такъв е този ден в колелото на времето ми. Щеше ли да се гордееш? Тя замълча, изгледа го стъписано и поклати глава. Вие избихте всички наши деца, всички старци. Векове ще изтекат, докато селото ни се съвземе, а може и да не се съвземе. Гневът на войните ни може да ги обърне един срещу друг и срещу нас, жените, ако избягаш. Бягство. Лягай там долу, където легна майка ти. Карса Орлунг не се интересува от бягство пристъпи и застана над нея. Войните ви няма да се върнат. Животът на това село свърши и в много от вас семето на Урич ще хване корен. Идете там, всички, да живеете при моя народ. А ти и майка ти идете в селото, в което съм роден. Чакайте ме. Гледайте децата си, моите деца, като уриди. Дръзки са ти претенциите, Карса Орлонг той започна да смъква кожените си дрехи. Виждам, не са само претенции. Значи няма да ни трябва кръвно масло. Ще си го спестим двамата степ кръвното масло. За връщането ми. Очите й се разшириха. Тя се отпусна на постелята и го попита тихо. Не искаш ли да знаеш името ми? Не израмжа той. Ще те наричам Дейлис. И не видя срама, залял младото красиво лице. Нито усети чернилката, която вляха думите му в душата й. В нея, както и в майка й, семето на Карса Орлон хвана корен. Късна буря се беше спуснала от планинските висини и бе погълнала звездите. Короните на дърветата се тресяха от вятъра, който ревеше бясно над главите им, но между стволовете цареше странен покой. Проблясваха мълнии но тътенът на грамотевицата се бавеше. Яздиха около час в тъмнина, после намериха стар бивак близо до дирета, оставена от лува. Ратицките войни бяха станали непредпазливи в си, твърде много следи от преминаването си бяха оставили. Делъм прецени, че точно в тази група има 12 възрастни и 4 младоци на коне, може би третина от цялата воинска сила на селото. Кучетата им вече се бяха пръснали, обикаляха сами на глутници и нито едно не вървеше с групата, вече преследвана от уридите. Карса беше доволен. Осите бяха излезли от гнездото си, а лахвърчаха слепи. Ядоха от вече по завонялото мечешко, после Байрот отново разви мечешкия череп и продължи да заплита каишки, този път около челюстите стягаше ги здраво между зъбите оставените да висят краища бяха дълги ръка и половина. Кар се разбра какво такми Байрот. Често пъти за такова оръжие се влагаха два, че и до три вълчи черепа само мъж с силата на Байрот можеше да направи същото с черепа на сива мечка. Байрот Гилд, това, което правиш, ще вплете ярка нишка в легендата, която изтакаваме. Не ме интересуват легенди, главатарио и сумтя Байрот но скоро ще се озовем срещу ратиди на коне. Карса се усмихна в тъмното, без да отвърне нищо. Надолу по склона лъхна тих вятър и делъм изведнъж вдигна глава и прошепна. Надушвам мокра козина. Карса извади меча си и го сложи на земята. Байрот. Стой тука. Делъм, вземи си ножовете меча го остави стана и махна с ръка. Води! Главатарио измърмори делъм. Глутнице! Е. Бурята я е подкарала. Не са ни надушили, но слухът им е остър. Не мислиш ли, че щяха да завият, ако ни бяха чули? Попита Карса. Делъм, при тия гръмове и рев нищо не са чули и сумтя Байрот. Делъм поклати глава. Има високи звуци и ниски звуци, Байрут Гилд, и всеки от тях си върви по своя течение. Обърна се към Карса. На въпроса ти, главатарю, отговорът е този. Сигурно не, ако не са сигурни дали сме уриди или ратиди. Карса се ухили. Още по-добре. Заведиме при тях Делам Торт. Отдавна го мисля това за ратицките псета. Заведи ме при тях и си дръж ножовете под ръка. Хавок и другите два коня бяха вдигнали глави и гледаха нагоре по склона, на остри люши. След миг колебание да лъм свира мене, присви се и тръгна през дърветата. Карса го последва. Двайсети на крачки нагоре склонът стана по-стръмен. Нямаше пътека, нападалите дървета затрудняваха и забавяха крачките им, но пък дебелият влажен мъх правеше придвижването на двамата войни на Теблор съвсем безшумно. Излязоха на равна полянка, около 15 крачки широка и 10 в дълбочина, с висока напукана канара от другата страна. Няколко дървета се бяха облегнали на скалата, посивели и изсъхнали. Делъм ги огледа и понечи да тръгне към запълнения от сипа и процеп в левия край, през който беше минавал дивеч, но Карса го хвана за ръката и се наведе към него. Колко напред са? 50 удара на сърцето. Още имаме време да се изкатерим? Не. Заставаме тук. Вземи издатината в дясно и си приготви ножовете. Дълъм го погледна объркано, но направи каквото му казаха издатината беше тесен корнис по средата на скалата. След няколко мига младият воин се озова там. Карса тръгна към пътеката на дивече. Отгоре беше паднал и съхнал бор и той го бутна силно. Дървото не помръдна. Карса бързо се качи на него, опря стъпала в клоните и се завъртя към равното, пътеката на дивеча бе на ръка разстояние вляво, дънерът и канарата бяха зад гърба му. Зачака. От позицията си не можеше да види Делъм, освен ако не се наведеше напред, което като нищо можеше да наруши равновесието на дървото и то да го понесе надолу с оглушително и сигурно фатално търкаляне. Тъй, че трябваше да разчита, че дълъм ще схване намерението му и ще направи каквото трябва в подходящия момент. Посипа я затрополиха камъни. Кучетата слизаха. Водачът на глутницата нямаше да е първи. най вероятно втори, на безопасни една-две крачки зад съгледвача. Първото псе се свлече по край позицията на карса сред порой от камъни, клони и пръст, инерцията го отнесе на 5-6 крачки долу на равното и то спря и вдигна Моцуна да подуши въздуха. С настръхнала козина за пристъпва предпазливо към ръба на равното. Друго куче заслиза по пътеката, по едър звяр. Трошлякът, който смъкваше, беше повече. Щом на му с глава и рамене се показаха, Карса разбра, че е водачът на глутницата. Животното стигна на равното. Точно когато съгледвачът започна да обръща глава. Карса скочи сграбчи водача за врата, смъкна го долу и извъртя го на гръб. Лявата му ръка го стисна за гърлото, дясната хвана здраво ритащите предни крака точно над лапите. Кучето се замята отчаяно, но Карса го държеше здраво. Още кучета се изсипаха от процепа, после се пръснаха на страна, обзети от внезапна тревога и объркване. Ръмженето на водача премина в жално квичене. Свирепите зъби се бяха впили в китката на карса, но той успя да измести задавещата хватка по-нависоко под челюста на кучето. Животното се загърчи, но вече беше загубило и двамата го знаеха. Както и останалите от глутницата. Най-сетне Карса вдигна глава да огледа обкръжилите го псета. И щом вдигна глава, всички отстъпиха назад. Всички освен едно, млад рунтав машкар, който се приведе ниско и запристъпва напред. Два от ножовете на делъм ми свистяха и се забиха в звяра един в гърлото, друг в дясното му рамо. Другите от глутницата се отдръпнаха още. Водачът им беше замрял под карса. Оголил зъби, войнат бавно се наведе, докато бузата му не опря в челюста на псето и зашепна в ухото на звяра чули смъртния му вик, приятелю. Беше твоят съперник. Трябва да си доволен, нали? Сега ти и глутницата ти сте мой. Докато говореше, тихо и успокояващо, бавно отпусна хватката си на гърлото на кучето. След миг се отпусна назад, премести тежеста си в страни, издърпа съвсем ръката си и пусна краката на псето. Звярат бавно се надигна. Карса се изправи, пристъпи до кучето и се усмихна, като видя, че е подвило опашка. Делъм слезе от издатината и се приближи. Глава Тарио, свидетел съм на това. И си прибра ножовете. Делъм Торт, ти си и свидетел, и участник. Ножовете ти излетяха на време. Съперникът на водача видя своя миг. И ти го разбра. Вече имаме глутница, която да се бие за нас. Да, делам торт. Ще тръгна пред вас при Байрот. Конете трябва да се успокоят. Ще ти дадем малко време. При ръба на равното делам спря и погледна през рамо към Карса. Вече не се боя от ратилите, Карса Орлонг нито от сунидите. Вече вярвам, че урогал наистина върви с теб в това пътуване. Що ме тъй, знай следното, делам торт. Не ми стига да бъда герой сред уридите. Един ден всичките блор ще коленичат пред мен. Нашето пътуване до чуждите земи е само оглед на врага, пред който един ден ще се изправим. Твърде дълго спа народът ни. Карса Орлонг, не се съмнявам в теб. Усмивката на Карса беше хладна, но някога се съмняваше. Делъм само свира мене, обърна се и закрачи надолу по склона. Карса огледа на хапаната си китка, после погледна кучето в краката си и се засмя. Вкусът на кръвта ми е в устата ти, звяр. Урогал вече тича да сграбчи сърцето ти, тъй, че двамата с теб сме свързани. Хайде, тръгни до мен. Наричам те за хапката. В глутницата имаше 11 големи псета и 3 недорасли. Застъпваха едно след друго след карса и за хапката и оставиха падналия си брат на оспорим владетел на полянката под Канарата, докато дойдат мухите. Към обед тримата уридски войни и глутницата се спуснаха още по на югоисток в земите на ратидите. Ловната група, по чието дири вървяха, явно беше обзета от отчаяние, за да стигне толкова далече. Също така беше явно, че войните пред тях бяха отбягвали други села в района. Проточилият им се толкова дълго провал се беше превърнал в позор, който ги тързаеше. Карса беше малко разочарован от това, но се утешаваше с мисълта, че разказът за подвизите им ще се разчуе и пътят им на връщане през територията на ратидите ще е много по-опасна и по-интересна задача. Делъм прецени, че ловът е на не повече от една трета ден пред тях. Бяха забавили скоростта си, пращаха ездачи от двете страни да търсят следа каквато не съществуваше. Карса обаче не можеше да си позволи злорадство от това – в края на краищата от селото на Ратидите имаше други две групи. Те, въроятно, се движеха пеш и бяха по-предпазливи, оставяха малко следи и се движеха кръдешком. Във всеки момент можеха да пресекат дирета на уридите. Глутницата тичеше от към вятъра, кучетата подскачаха с лекота по край конете. Байрот само беше поклатил глава, като чураска за наделъм за подвига на карса. Но любопитно не каза нищо за амбициите му. Стигнаха дъното на долината място, затрупано с каманак между брези, черен смърч, трепетлика и елша. Пресмаха и гниещите пънове бавно течеше вода и образуваше езерца и вирове с неизвестна дълбочина между канарите и нападалите дървета. Тримата спътници забавиха ход, докато си пробираха предпазливо пътя навътре в леса. Излязоха на първата покрита скалдървена пътека, която ратидите бяха построили преди много време и все още я поддържаха, макар и немърливо острата трева, израсла между стволовете, го показваше. Посоката й устроиваше уридските войни, тъй че те слязоха от конете и ги поведоха по издигнатия над мочурището път. Пътеката скърцаше и се огъваше под тежеста на тримата мъже, конете и псетата. По-добре ще е да се разпръснем и да продължим пеш, каза Байрут. Карса се наведе и огледа грубо одяланите трупи. Дървото е здраво. Но коловете са в тинята, глава Тарио. Не е тиня. В кожа са увити, Байрут гилд. Карса Орлонки е прав, каза Делъм да и се метна на коня си. Пътят може да се клати, но кръстосаните гради отдолу няма да му позволят да се огъне. Яздим в средата, един по един. Нямаше смисъл изобщо да тръгваме на поход, ако ще пълзим като охлюви, каза Карса. Рискате, че могат да ни видят много по-лесно, главатарио възрази Байрот. Но пък ще се движим много по-бързо. Както кажеш, Карса Орлонг. Байрот се намръщи. Продължиха в бавен тръс по средата на пътеката. Делън водеше. Глутницата ги следваше. От двете им страни се редяха и съхнали брези с почернели клони, отрупани с гасеници. Ниският храсталак трепетлика, елши и бряст, бе на височината на гърдите им, тръпнещ килим от прашни зелени листа. В далечината се мяркаха и по-високи черни смърчове, повечето изсъхнали. Старата река се връща под Хвърли Делам. Гората потъва. Тази долина стига до други и сумтя Карса. И всички водят на север, чак до Борицкия процеп. Палк е бил там със стареите на Теблор преди 60 години. Ледената река запълваща процепа, умряла изведнъж и почнала да се топи. Така и не научихме какво са открили там стареите на всички племена обади се Байрот зад Карса. Нито дали са намерили онова, което са търсили. Не знаех да са търсили нещо из хъмка делъм. За смърта на ледената река се чув сто долини, дори и в нашата. Дали не са отишли до процепа само за да разберат какво е станало? Карса свира мене. Палк ми е разправил за безчет зварове, останали замръзнали в леда безчет столетия. Виждали се между натрошените блокове. Козина и гниеща плът. Небето било черно от врани и планински лешояди. И слонова кост имало, но била толкова натрошена, че не ставала за нищо. Черно сърце имала реката, така поне показвала смъртта й, но каквото и да се криело в това сърце, или било изчезнало, или било унищожено. Имало и следи от древна битка. Кости на деца. Каменни оръжия, всичките потрошени. Това не съм го. Почна байрот и изведнъж млъкна. Пътеката, която досега беше отеквала само от стъпките им, изведнъж затътна с по-дълбок, отсечен ритъм. Псетата от глутницата се озъбиха в безмълвно предупреждение. Карса се извърна рязко и видя на 200 крачки назад десетина ратицки войни пешаци. Бяха вдигнали оръжията си в мълчалива закана. Но тропотът на Той отново погледна напред и видя шестима ездачи да се показват и зад завоя. Във въздуха проехтяха бойни викове. Дай път, Изрева Байрод и препусна по край Карса, подмина и делъм. Мечешкият череп литна във въздуха, каишките се изпънаха, и Байрот го завъртя с две ръце, черепът глухо забръмча и конят се понесе напред. Ратитските конници препуснаха напред. Яздаха по двама, понтонът беше тесен и не можеха да нападнат в купом. Штом се приближиха на на крачки, Байрот метна черепа. Когато използваха вълчи черепи, целта бе да се оплетат или щупят краката на конете. Но сега Байрот се беше прицелил по-високо. Черепът удари коня отясно с такава сила, че му щупи гърдите. От носа и устата на животното блик на кръв, то рухна и блъсна животното до себе си несилно, е но достатъчно, за да го накара да се дръпне в паника и да падне от понтона. Краката му изпращяха и ратидат излетя над главата му. Ездачът на първия кон рухна върху Понтона, скършещ костите трясък, и копитата на жребеца на Байрот направиха главата му на кървава каша. Падна още един кон, налетял с дивашко цвилене в обезумяло животно. Преградило Понтона и атаката спря. Байрот нададе уридския боен вик, препусна в галоп и прескочи първия паднал кон. Ратицкият воин зад него тък му се надигаше и едва успя да се дръпне от меча на Байрот. Делъм вече беше до приятеля си. Два ножа и свистяха по край дясното рамо на Байрот. Чу се трясък, щом тежкият меч на Рати да блокира единия, а след него хриплив стон, когато вторият се заби в гърлото му. Останаха двама врагове, по един за Делъм и Байрот, тъй че двобоите можеше да започнат. Штом видя резултата от штурма на Байрот, кар се обърна коня си, вдигна меча над главата на Хавок и препусна назад по дървената пътека към пешаците. Осем възрастни и четирима младоци. Водачът им изрева и младите скочиха в мочурището. На големите им трябваше място. Като видя явната увереност, с която се престроиха в обърнато пет с готови за бой уражия, Карса се и Искаха да влезе в центъра на чувала тактика, която щеше да осигури бясна скорост за Хавок, но също така щеше да изложи и него и ездача му на удари отстрани. Скоростта значеше много в предстоящия сблъсък. Очакванията на ратидите съвпадаха напълно с намерението на атакуващия. Стига атакуващият да беше някой друг, а не Карса Орлонг, урогал, изрева той и почти коленичи на гърба на Хавок. Гледай, изпъна меча напред над главата на коня и прикова поглед в ратитския войн най-вдясно от себе си. Хавок го разбра и отскочи в страни миг преди сблъсъка. Копитата му зачаткаха по самия ръб на понтона. Ратидът успя да направи крачка назад и размаха дворъчния меч над главата си, за да посече муцуната му. Карса отби удара, изви и протегна десния си крак напред, а левия прибра назад. Хавок се завъртя и се хвърли към центъра на понтона. Чувалът се срина и всички ратитски войни се озоваха от лявата страна на Карса. Хавок го понесе косо през понтона. Викът на Карса отекна пронизително и той започна да сече. Мечът му удряше оръжие, забиваше се в плът и кости. Хавок пак се завъртя и изрита с задните крака един ратит изхвърча от понтона с чупени ребра. И тогава дойде глутницата. Настръхналите озъбени зварове се хвърлиха срещу ратитските войни при атаката на Карса. Повечето бяха обърнали гръб на озварелите псета. Писъци изпълниха въздуха. Карса обърнаха вок и отново се хвърли в кипналата гмеш. Два маратиди бяха успели с бой да се измъкнат от псетата, кръв плискаше от мечовете им и отстъпваха по градите. Кар се изрева и препусна към тях. И видя стъписан как скочиха във водата. Жалки страхливци. Виждам. Младоците ви виждат. Проклетите псета виждат. Двамата изплуваха без оръжие. Затътриха се през тресавището. Делъм и Байрот се върнаха, скочиха от конете и мечовете им заиграха с безумната ярост на оцелелите псета, късащи и ръфащи падналите ратиди. Карса отведеха вок на страна, без да откъсва очи от бягащите войни и четиримата младоци с тях. Виждам. Вижда Оругал. За хапката черно-сивата му козина едва се виждаше под петната кръв застана задъхан до хавок трепереше, но рани нямаше. Карса погледна през рамо и видя, че са останали още четири кучета. Пето, кучка, изгубила преден крак, куцукаше сред кървавия кръг. Дълъм, вържи и крака. После ще го обгорим. Каква полза от три крако куче, главатарю, попита Байрод задъхано. Дори едно три крако псе има уши и нос, Байрод гилд. Един ден тази кучка ще клечи с посивяла муцуна пред огнището и ще се тъпче до пръсване. Някой от вас ранен ли е? Драскотини. Байро свира мене и се обърна. Аз загубих един пръст, отвърна делъм, докато вадеше ремък да стегне крака на кучката. Но не е палец. Още мога да въртя меча. Карса отново погледна бягащите ратиди. Почти се бяха добрали до черните смърчове. Озъби им се за последен път и потупа Хавок по челото. Баща ми каза истината, Хавок. Не бях яздил кон като тебе. Конят вирна ухо, сякаш го разбираше. Карса опря усни до челото му. Легенда ставаме двамата степ. Легенда, Хавок огледа проснатите по понтона тела и се усмихна. Време е за трофей, братя мой. Байрот, твоят мечешки череп оцеляли? Така мисля, Тарио. Твоят подвиг бе нашата победа, Байрот Гилт. Едрият мъж се обърна и изгледа Карса с присвити очи. Винаги ме изненадваш, Карса Орлонг както твоята сила мен, Байрот Гилт. Байрод се поколеба, после кимна. Доволен съм, че те следвам, главатарио. Винаги си бил доволен, Байрод Гилт. И в това е разликата между нас, Сребърното езеро. Бележка на преводача. Има податки, стига човек да огледа повърхността с ясен и остър взор, че тази джагатска война, която е била 17-та или 18-та за Крон Талан Имас, ужасно се е объркала. Вещият, който придружаваше експедицията ни, не изрази никакво съмнение, че в ледника на Ледарон е останал един жив джагат. Много тежко ранен, но при все това с огромна чародейна сила. Далече отвъд пределите на ледената река, предели, които вече са се смалили се намират разнебитени останки от Талан Имас, с странно увредени кости, по които и до ден днешен се долавя мириса на свирепия и гибелен Онтосфелак. От омагиосаните каменни оръжия на войните крон са останали само струшените по време на сблъсъка, от което човек може да заключи, че или по тези места са минавали плячка джии, или оцелелите Талан Имас, стига да е имало такива са ги взели. Натийската експедиция от 2012 година. Кенема Стрибанус. Мисля, че последната група от лова се е прибрала рече делъм, докато извеждаха конете от дървения понтон. На паста на страха се усилва израмжа Карса. Отначало помислиха, че само минаваме през земите им избоботи Байрот. Че първата ни атака е била само навек. Тъй, че ще чакат за връщането ни и сигурно ще призоват войните на други села. Това не ме тревожи, Байрут Гилд. Знам, Карса Орлонг. Коя част от пътуването ни не си предвидил още? Все пак пред нас има още две Ратитски долини. Бих искал да знам. Ще има села, заобикаляме ли ги или избираме още трофей? Много ще сме натоварени с толкова трофей, като стигнем земите на равнинците при Силвър Лейк подхвърли дълъм. Карса се засмя, но после помисли и каза. Байрот Гилд ще се плъзнем през тези долини като змии в нощта, чак до най-последното село. Все пак искам да привлека след нас ловци в земите на сунидите. Погледна куцащата след тях кучка. Захапката вървеше до нея и той си помисли, че може да е самката му. Доволен бе от решението си да не я убият. Леденият въздух потвърждаваше, че се изкачват по-нависоко. Суницката територия бе още по-високо и отвеждаше до източния край на страмнината. Палк беше казал, че само един проход пресича страмнината, белязан от поток, вливащ се в Силвърлек. Спускането било коварно. Палк го беше нарекал прохода на костите. Пътеката започна да лъкатуши като змия между пропуканите от зимите скални грамади и нападали дървета. Не можеха да видят върха на 600 стръмни крачки нагоре. Слязоха от конете. Карса вдигна три краката кучка, нагласи я върху широкия гръб на хавок и я върза конят не възрази дори когато захапката се приближи и тръгна до него. Слънцето къпеше склона в златна светлина. Стигнаха на стотина крачки от билото до широка скална издатина, която сякаш минаваше през рехава гора от чворести, огънати от ветровете дъбове по край цялата долина. Дълъм огледа терасата вдясно и каза. Виждам някаква пещера. Ей там, Зато ние нападали дървета, където скалата се издува. Байрот кимна и речи. Изглежда достатъчно голяма да подслони конете. Карса Орлонг, ако ще почваме да яздим нощем. Съгласен. Делън поведе по терасата. Захапката затича покрай него, забави пред входа на пещерата, присви се и запристъпва предпазливо напред. Уритските войни спряха и зачакаха да видят дали псето ще настръхне сигнал за присъствието на сива мечка или друг хищник. След дълга пауза за хапката почти лежеше на земята кучето, най-сетне се изправи, хвърли им един поглед и заситни навътре. Нападалите дървета осигуряваха естествена преграда, скриваща пещерата от долината долу. Част от скалата беше рухнала и грамадата камъни също от части затулваше входа. Байрот започна да разчиства пътеката, за да преведе конете. Делъм и Карса тръгнаха навътре след кучето. Зад купчината срутили се камън и подът се изравняваше, покрит с килим от сухи листа. Светлината на залязващото слънце нашарваше жълти петна едната стена и плътните редове, всечени в нея глифове. В центъра на пещерата имаше струпани на пирамида камъни. За хапката не се виждаше никакъв, но кучешките следи прекосяваха пода и се губеха в мрака отзад. Дълъм пристъпи напред, примижа срещу един глиф и каза Този кръвен знак не е ратицки, нито суницки. Но думите под него са на теблор, каза Карса. Стилът е много, натруфен на мръщи се Дълъм. Карса започна да чете на глас. Аз изведох семействата, що оцеляха. Надолу от горните земи. През скършените жили, що кървяха под слънцето. Скършени жили. Лед каза дълъм. Който кърви под слънцето. Аха. Бяхме съвсем малко. Кръвта ни бе мътна и щеше да помътне още. Разбрах нуждата да разбия това, което бе останало. Защото Талан и Мас все още бяха близо, разярени и озверели от безжалостното си клане Карса се наваси. Талан и Мас. Не ги знам тия две думи. И аз отвърна делам. Някое вражеско племе навярно. Продължи да четеш, Карса Орлонг. Твоето око е по-бързо от моето. И тъй, Откъснах мъж от жена. Дете от родител. Брат от сестра. Нови семейства създадох и ги отпратих. Всяко в различна посока. Провъзгласих законите на изолацията, както ни бяха дадени от Икариум, когато бяхме подслонили веднъж и чието сърце се изпълни с скръп, като гледаше какво е останало от нас законите на изолацията щяха да са нашето спасение, да прочистят кръвта и да укрепят чедата ни. Към всички, които ще дойдат след нас, и към всички, които ще прочетат тези слова, това е моето оправдание. Тревожат ме тези думи, Карса Орлонг. Карса му хвърли поглед през рамо. Защо? Те нищо не означават за нас, Бълнувания на някакъв си старец. Толкова много думи да изсече всички тези букви са му трябвали години, а само Луд би направил такова нещо. Лут, който се е заровил тук, прогонен от хората си. Делъм го изгледа с присвити очи. Прогоне ли? Може би си прав, глава Тарио. ти още да чуем какво му е оправданието и сами да отсъдим. Карса свира мене и пак се обърна към каменната стена. За да оцелеем, трябва да забравим. Тъй ни рече Икариум. Онези неща, които са ни сполетели, онези неща, които ни размекнаха. Трябва да ги изоставим. Трябва да разрушим своите. Не я знам тази дума. Да строшим всеки камък, та да не остане доказателство какво сме били, трябва да изгорим своята. И тази не я знам. И нищо, освен пепел, да не оставим. Трябва да забравим своята история и да подирим само най-древните си легенди. Легенди, разказващи за време, когато сме живели просто. В горите. Слов, свадане на риба от реките, сгледане на коне. Когато законите ни са били закони на разбойника, на обиеца, когато всичко се е измервало с замаха на меча. Легенди, мълвящи за кръвни вражди, за убийства и насилие на жени. Трябва да се върнем към онези ужасни времена. Да изолираме кръвните си потоци, да изтъчем нови, по-малки мрежи на родство. Нови нишки трябва да се родят от насилие, че само с насилие те ще са редки и случайни. За да пречистим кръвта си, трябва да забравим всичко, което бяхме, и да преоткрием какво сме били. Тук, долу каза приклекнал Делъм. Още по-долу. Чети тук, Карса Орлонг. Тъмно е, Делъм торт, но ще се опитам. А, та. Да. Това са имена. Дадох тези нови племенни имена, имена, дадени от моя баща за синовете му, има списък. Барит, Санит, Фалит, Урат, Гелат, Манит, Ратит и Ланит. Това ще са новите племена. Много тъмно стана вече за четене Делам Торт. А и нямам желание, добави той, изведнъж смразен. От паяк са нахапани тези мисли. От треска са изкривени в Фалит и ланит са. Карса се изправи. Стига делам Торт. Името на Икариум е съхранено в нашите. Престани, израмжа Карса. Капка смисъл няма в тези думи. Щом казваш, Карса Орлонг? Захапката се появи от към някаква още по-тъмна цепнатина. Делам я е посочи. Тялото на Онзи който е издълбал това, лежи вътре. Където е допълзял, за да умре и смя се презрително Карса да се връщаме при Байрот. Конете може да се подслонят тук. Ние ще спим навън. Двамата се обърнаха и закрачиха към изхода. Захапката се задържа още миг до купчината камъни. Очите му блестяха в тъмното. След две нощи тримата спряха конете над долината на Сунит. Планът да подмамят след себе си ратитски преследвачи се бе провалил, защото последните две села, на които се натъкнаха, отдавна бяха изоставени. Патеките бяха обрасли, а дъждовете бяха отмили въглените от дубките на огнищата и в земята бяха останали само черни, обрамчени с червено кръгове. А сега на шир и длъж по сунитската долина не се виждаха огньове. Избягали са промълви Байрот, но не от нас, отвърна делам. Сунитските села май са същите като ратитските. Това бягство е старо. Къде са седянали и сумтя Байрот? Кар са свираме? Не. На север има други долини на Сунит, над 10. И на юг също това не ни засяга. Освен, че няма да съберем повече трофеи, докато не стигнем Силвърлейк. Байрот размърда рамене. Главатарио, като стигнем Силвърлейк, набегът ни под колелото ли ще е или под слънцето. Тия пътеки са непознати. Принуждават ни да вървим бавно в тъмното. Истина е Байрот Гилд. Набегът ни ще е денем. Е, да слезем в долината и да си намерим място за бивак. Когато стигнаха на равното и си намериха удобно място за бивак, звездното колело бе извървяло четвъртина от пътя си. Псетата бяха хванали няколко скални заека и делъм ги одра и ги набучи на шишове, докато Байр отпалеше огън. Карса се погрижи за конете и се върна при двамата си спътници край огнището. Седяха и мълчаливо чакаха месото да се опече, то цвърчеше и миришеше вкусно странно непозната след толкова дни сурова храна миризма. Карса едва сега осъзна колко е уморен. Щом зайците се опекоха, тримата започнаха да ядат, все така мълчаливо. Делъм ми каза за думите, написани в пещерата рече Байрот, когато свършиха. Карси изгледа делъм сият. Дълъм Торт ти е рекал неща, които не е трябвало. Онова в пещерата са братвежи на Лут. Нищо повече. Премислих ги настоя Байрот. И вярвам, че в тези братвежи се крие истина Карса Орлонг. Нелепа вяра Байрот Гилд. Не мисля така, главатарю. Имената на племената съгласен съм с Дълъм че между тях има имена на наши племена. Орат е твърде близо до Урит, за да е случайно, особено след като други три са непроменени. Вярно, едно от тези племена вече е изчезнало, но дори нашите легенди шептят за времена, когато племената са били повече. А ония думи, които не си знаел, Карса Орлонг, големи села и жълта кора не тези бяха думите. Вярно. Но това е най-близкото, до което стигна Делъм. Да Карса Орлонг, ръката, изписала онези думи, е била от място и време, когато езикът на Теблоре бил, ако не друго, по-сложен от сега. Карса се изплю в огъня. Байрут Гилд, дори това да е истина, все пак трябва да попитам, каква стойност има тя за нас сега да не би да сме паднал народ. Това не е откровение. Всички наши легенди говорят за век на слава, отдавна от минал век, когато сто герои са крачили сред Теблор, герои, пред които дори дядо ми Палк би приличал на момче пред мъже. Лицето на Делъм, осветено от пламъците на огъня, беше намръщено. И точно това ме тревожи, Карса Орлонг каза той. Легендите и техните приказки за слава те описват век не много по-различен от нашия. Да, повече герои. По-велики подвизи. Но същината е една. В начина, по който сме живели. Всъщност, често изглежда, че самата цел на тези приказки е да дадат указание. Начин на поведение, правилният начин да бъдеш теблор. Байрот Кимна а там, в онези думи, и сечени в пещерата, ни е предложено обяснение. Описание как можем да сме добави делам. Не как сме. Не е важно това изръмжа Карса. Били сме победен народ, продължи делам. Все едно, че не го чу. Шепа изгнаници. Вдигна глава и срещна очите на Карса на огъня. Колко от нашите братя и сестри които сме поднасяли на ликовете в скалата, колко от тях бяха родени с един или друг недък, повече пръсти на ръка или крак, уста без непце, лица без очи. Същото сме го виждали и сред нашите псета и коне, Не Недъзите идат от кръвосмешение. Това е истина. Стареят в пещерата е знаел какво застрашава народа ни, затова е измислил начин да ни раздели то Марсената ни кръв бавно да се пречисти и Теблор са го отлъчили като изменник. В пещерата бяхме свидетели на древно престъпление. Ние сме паднали рече Байрот и се изсмя. Очите на Делъм рязко се извърнаха към него. И какво толкова смешно намираш, Байрот Гилд? Ако трябва да го обяснявам Делъм Торт, значи няма смисъл смехът на Байрот смрази Карса. Двамата не сте успели да схванете истинското значение на всичко това. Значението, за което каза, че го няма ли, Карса Орлонг и Сумтя Байрот. Пред падналите има само едно предизвикателство, продължи Карса. И то е да се вдигнат отново. Теблор някога са били малко, били са победени. Така да бъде, вече не сме малко. Нито сме познали поражение от тогава. Кой от равнините дръзва да стъпи в нашите земи? Заявявам, дойде времето да се изправим пред това предизвикателство. Теблор трябва да се вдигнат отново. И кой ще ни поведе? Ухили се с насмешка Байрот. Кой ще обедини племената ни? Замълчи изръмжа Делъм и очите му блеснаха. Байрот Гилд, от устата ти чувам непристойна завист. С това, което извършихме тримата, с това, което нашият главатар вече постигна. Кажи ми, Байрот нима все още ни поглъщат сенките на древните герои. Аз казвам не. Карса Орлонг вече крачи сред онези герои. И ние крачим с него. Байрот се излегна и изпружи крака до огнището, както кажеш, делам торт. Треперливата светлина разкри широката му усмивка, насочена уж към пламъците. Кой от равнините дръзва да стъпи в нашите земи? Карса Орлонг, ние вървим през пуста долина, опразнена от Теблор, да. Но какво ги е прогонило? Може пък страховитите Теблор отново да са заплашени от поражение. Дълго никой не проговори. Накрая Делъм хвърли една клонка в огъня и промълви. Може пък между сунидите да няма герой. Байрот се изсмя. Да Сред всичките блор има само трима герои. Ще стигнат ли? Как мислиш? Трима е по-добра от двама отсече Карса. Но ако потрябва, ще стигнат и двама. Моля се на седмината умът ти никога да не познае червея на съмнението. Карса Орлонг. Карса стисна дръжката на мече. А, това ли било? Синът като бащата. Обвиняваш ме в слабостта на сънък. Байрод го изгледа и бавно поклати глава. Баща ти не е слаб. Карса Орлонг. Ако тук и сега ще говорим за съмнение, те засягат палки неговия геройски набег до Силвърлек. Кар са скочи и измъкна кръвния меч. Байрут не помръдна. Не виждаш това, което виждам аз кротко заговори той. В тебе има скрита сила, Карса Орлонг. В това, че си син на баща си. Преди малко излъгах, като казах, че се моля да не познаеш никога съмнението точно за обратното се моля, главатарю. Моля се съмнението да те споходи, да те закали с мъдростта си. Героите от нашите легенди, Карса Орлонг, са били ужасни, били са чудовища, защото им е била чужда несигурността. Изправи се пред мен, Байрод Гилд, защото не мога да те убия, докато мечът ти не е изваден. Няма Карса Орлонг. Ти не си мой враг. Дълъм загреба пръст с шепи и я пусна върху огъня между двамата. Късно е. И може би е така, както предполага Байрут, че не сме толкова сами в тази долина, колкото вярвахме. Най-малкото може да има съгледвачи на отсрещния скат. Главатарио тази нощ имаше само думи. Да оставим леенето на кръв за истинските си врагове. Карса остана прав гледаше гневно Байрод Гилт. Думи израмжа той. Да. За думите, които изрече Байрод Гилт, трябва да се извини. Аз, Байрод Гилт, моля за прошка за думите си. Е, Карса Орлонг, ще прибереш ли вече меча си? Предупреден си рече Карса. Следващия път няма да се смирят така лесно. Предупреден съм. Сунитското село беше затънало в трева и млади дравчета. Пътеките почти се бяха скрили сред транаците, но тук-там между каменните основи на кръглите домове се виждаха следи от пожари и насилие. Делъм слезе от коня си и заровичка и с развалините. Само след няколко мига намери първите кости. Набеки Сумтя байрот. Не са оставили оцелели. Делъм се изправи, държеше с чупена стрела. Мъже от низините. Сунидите не държат много кучета, иначе нямаше да ги сварят неподготвени. Сега започваме ние рече Карса. Не набег, а война. Тръгваме за Силварлейк не като Уриди, а като Теблор. И ще нанасяме мъст. Слезе извади от турбата си четири корави парчета кожа и започна да ги стяга на краката на Хавок, за да го опази от тръните. Другите двама войни последваха примера му. Водини, главатарю каза Дълъм, щом свърши и се метна на коня си. Карса вдигна три краката кучка и я постави отново на гърба на Хавок. После го яхна и погледна Байрот. Плещестият войн също се метна на коня си лицето му беше свъсено. Водини, главатарио. Ще яздим толкова бързо, колкото позволява земята рече Карса и намести три кракото псе върху бедрата си. Щом излезем от тази долина, тръгваме на север, после отново на изток. До утре вечер трябва да сме близо до прохода на костите, най-южния път, който ще ни отведе до Силвар лейк а ако по пътя се натъкнем на хора от равнините, тогава, Байрут Гилд, ще започнем да събираме трофей. Но не трябва да допускаме никой да избяга. Нападенията ни над всяка ферма трябва да са пълна изненада, та да не избягат децата. Заобиколиха селото и навлязоха в гората. Храстите под дърветата бяха порехави, което им позволяваше да продължат в лек галоп скоро пътеката се закатери по склона. Поздрач стигнаха билото и дръпнаха и уздите на запотените коне. На север и изток хоризонтът представляваше нащърбена черта от планини с покрити с сняг и реки от бяло, проснали се по склоновете. Точно пред тях, след стръмния пропад от 300 или повече стъпки, се простираше широко, обрасло с гора дефиле. Не виждам огньове, каза Дълъм, след като огледа загърнатата в сянка долина. Трябва да заобиколим този ръб на север, каза Карса. Няма пътеки, които минават през скалата. Конете трябва да си починат, рече Делам. Но тук на високото ще се виждаме, главатарио. Ще ги водим тогава, отвърна Карса и слезе. Смъкна три краката кучка на земята и захапката се примъкна до нея. Карса хвана юздата на хавок, Пътеката продължаваше 30 на крачки по край скалния ръб, след което леко се спускаше надолу достатъчно, за да се скрие очертанието на фигурите им на фона на небето. Продължиха, докато звездният кръг не измина една пета от пътя си и намериха оградена с високи скали падина, където да си направят бивака. Дълъм се залови да приготви яденето, докато Байрот изтърка конете. Карса взе за хапката и самката му и тръгна да огледа пътя напред. До тук единствените пътеки, които срещаха, бяха от планински кози и диви овце. Той знаеше, че напред и надолу има река, носеща оттичащите се води от северните склонове на планините, врязала тесен проход в скалите. Двете кучета изведнъж се подплашиха и се блъснаха в краката му, отскочиха от някаква тъмна дупка вляво. Карса посегна да успокои захапката и усети, че песът трепери. Извади мече си и подуши въздуха, но не можа да помирише нищо опасно. Нито се чу някакъв звук от към загърнатата в мрак скална ниша, а беше достатъчно близо, за да чуе дишането, ако някой се криеше вътре. Пристъпи предпазливо напред. На каменния пот лежеше масивна плоча, с не повече от лакът празно място от трите и страни, където се издигаха скалните стени. Повърхността й беше необработена, но от самия камък като че ли строеше смътна сива светлина. Карса се приближи още малко, после бавно се наведе и се взря в неподвижната ръка, която стърчеше изпод едната страна на плочата. Беше мършева, но цяла кожата беше добила млечно-синкаво-зелен цвят. Ногтите бяха изпочупени, пръстите сполепнал по тях бял прах. Всичко в обсега на ръката беше изподрано с жлебове, врязани дълбоко в камъка, докъдето можеха да стигнат пръстите в хаотични, безредни шарки. Ръката не беше нито на теблор, нито на човек от равнините, а с големина някъде по средата. Костите изпъкваха, пръстите бяха тесни, дълги и като чели с прекалено много стави. Нещо от присъствието му може би дъхът да му, щом се наведе да я огледа бе усетено, защото ръката изведнъж се сви, потръпна и се отпусна с изпънати пръсти върху камъка. И сега карса видя непогрешимите белези, че в миналото животни са нападали тази ръка планински вълци и още по-свирепи зварове. Беше дъвкана, драскана и хапана, но както изглеждаше така и не беше пострадала. Ръката отново потръпна и пак се отпусна. Карса чу зад себе си стъпки и се обърна. Делъм и Байрот идваха с извадени оръжия. Кучетата се върнаха изплашени из Бобот и Байрот. Какво намери? Главатарио Прошепна Делъм. Демон отвърна Карса. Затиснат за цяла вечност под камъка. Още е жив. Форкасала. Много истина има в легендите ни, изглежда. Байрот го подмина и се приближи до плочата. Наведе се към ръката, огледа я, после се изправи и се върна при двамата. Форкасала Демонът на планините Оня, що търсеше мир, във времената на войните на духа, когато старите ни богове все още са били млади, рече Делам. Какво помниш от това сказание, Карса Орлонг? То е толкова кратко, само на късани парчети. Самите стареи признават, че повечето от него е изгубено отдавна, преди да се пробудят седмината. Парчети съгласи се Карса. Войните на духа са били две или три нашествия и не са имали почти нищо общо с теблор, чужди богове и демони. Битките им разтърсвали планините, а сет не останала само една сила и Кариум се споменава единствено в това сказание прекъсна го дълъм. Карса Орлонг, може Талан има споменатите в пещерата на онзи старей да са участвали във войните на духа и да са били победителите. А сетне са си отишли и не са се върнали. Може би тъкмо войните на духа са разбили нашия народ. Погледът на Байрод остана прикован в плочата. Изведнъж той промълви – Демонът трябва да се освободи. Карса и Делам се обърнаха към него, унемели от думите му. Нищо не казвайте, преди да съм свършил, продължи Байрот. За Форка Сала е казано, че дошъл на мястото на войните на духа в стремежа си да постигне мир между връждуващите. Това е едно от парчетата на сказанието. Заради този негов стремеж, демонът бил унищожен. Това е друго парче. Икариум също се е стремял да спре войната, но пристигнал твърде късно, а победителите са знаели, че не могат да го победят, тъй че не се и опитали. Трето парче Дълъм торт. Думите в пещерата също говореха за Икариум, нали? Да, Байрот гилд. Икариум дал на Теблор законите, осигурили оцеляването ни. Все пак... Ако са могли, талан и Емас щяха и него да затиснат с камък. Карса се обърна и пристъпи към плочата. Сиянието й глъхнеше на места, подсказваше, че магията е древна, че силата, вложена в нея, бавно се изчерпва. Старейте на Теблор правеха магия, ала много рядко. След пробуждането на ликовете, чародейството се явяваше като Божие благоволение в границите на съня или транса. Старите легенди разправяха за злокобни магии, правени наяве, за гибелни оръжия, за калени с проклятия, а Лакар се подозираше, че всичко това са само измислици, за да се втъкат повече ярки цветове в сказанията. Той се намръщи и каза Не я разбирам тази магия. Байрот и Делъм застанаха до него. Ръката продължаваше да лежи отпусната, неподвижна. Дали демонът може да чува думите ни, каза Делъм. И да може, защо трябва да ни разбира, и сумтя Байрод. Ония е долу говорят на друга реч. Демоните също трябва да си имат своя. Все пак е дошъл да сключва мир. Не може да ни чуе, увери ги Карса. Може само да усеща присъствието на някого. Или нещо. Байрот свира мене и приклекна до плочата. Посегна, поколеба се, след това опря длан в камъка. Нито е горещ, нито студен. Тая магия не е за нас. Значи не е за да пази, само да съхрани предположи делъм. Тримата би трябвало да можем да вдигнем плочета. Карса го изгледа. Какво искаш да пробудиш, Байрод Гилд? Байрот го погледна и присви очи. После лицето му се отпусна и той се усмихна. Носител на мир. Няма полза от мир. Мир трябва да има между теблор. Инак никога не ще се обединят. Карса кил на глава да премисли думите на Байрот. Тоя демон може да е полудял измърмори дълъм. От колко ли време стои затиснат под тоя камък, Трима сме, рече Байрот. Но този демон е от време, когато сме били надвити и ако ония е Ан-Имас са го затиснали, направили са го, защото не са могли да го убият. Байрот Гилд може да излезе, че тримата сме едно нищо пред това същество. Ще сме спечелили благодарността му. Треската на лудостта не познава приятели. Двамата войни погледнаха Карса. Не можем да знаем ума на един демон, рече той. Но едно нещо можем да видим, и то е как все още се стреми да се защити. Тази единствена ръка го е предпазвала от какви ли не зверове. Виждам в това настойчивост, свързана с цел. Търпението на безсмъртен. Байрут Кимна. Виждам същото като теб, Карса Орлонг. Карса се обърна към Делам. Делам Торт, все още ли храниш съмнение? Да, глава Тарио. Но ще ти дам силата си, защото виждам решимост в очите ти. Тъй да бъде. Без повече думи, тримата уреди се наредиха от едната страна на каменната плоча, хлекнаха и изпънаха ръце да хванат ръба. На четвъртия дъх заповяда Карса. Камъкът се повдигна, с тържещ звук и облак прах. Напрегнаха се, обърнаха го и той избумтя в скалната стена. Демонът беше затиснат на една страна. Огромната тежест на плочета би трябвало да е разместила кости и премазала мускули, но се оказа, че не е могла да надвие съществото. За хиляди и хиляди години то бе успяло да изрови груба неравна яма за половината от странно издълженото си тяло. Ръката затисната под тялото, беше изровила място най-напред за себе си, после бавно беше направила жлебове за едното бедро и едното рамо. Двете боси стъпала също бяха направили нещо подобно. Прах покриваше фигурата като тъмно си в саван. Застоялият въздух, който се вдигна от ямата, видимо се завихри, натежал от странна, напомняща за насекоми воня, Тримата войни стояха и гледаха демона. Съществото все още не се беше раздвижило, ала при все това виждаха колко странно е. Издължени крайници с повече стави, кожата изпъната и бледа като лунна светлина. Водопад синьо-черна коса се спускаше от обърнатата по очи към пода глава като тънки корени, образуващи плетеница върху каменния пот. Демонът беше гол, и женски. Крайниците се сгърчиха. Байрот пристъпи напред и заговори стих, утешителен глас. Ти си свободен, демоне. Ние сме Теблор от племето Урит. Ако желаеш, сме решили да ти помогнем. Кажи ни какво искаш. Крайниците бяха спрели гърча си и вече само потръпваха. Ръката, която бе стояла цяла вечност в мрак, се измъкна изпод тялото и заопипва плоския каменен пот. Върховете на пръстите закъсаха кичури, коса, те се разпадаха на прах. После ръката спря и замря като другата. По врата и раменете се изопнаха мускули, по ръцете също и демонът се надигна с бавни, отсечени напани. Заскуба черните, разпадащи се на прах кичури, докато не се откри темето гладко и бяло. Байрот пристъпи да помогне, но кар Карса изпъна ръка и го спря. Не, Байрод гилд. Предостатъчно натиск е познала. Не мислят, че иска да бъде докосвана за дълго време, може би за винаги. Байрот приколасва сен поглед в Карса, но после въздъхна и рече Карса Орлонг, чува мъдрост в думите ти. За стотен път ме изненадваш, не, не исках да те обидя. На път съм да изпитам възхита за брави острите ми думи. Карса свира мене и се обърна към демона. Сега можем само да чакаме. Познава ли жажда един демон? Глад? Гърлото й не е вкусило вода от поколения – Стомахът е забравил за какво служи, дробовете не са вдишвали пълно, от как е била затисната с плочета. Добре поне, че е нощ, защото слънцето можеше да е като огън за очите й. И спря, защото демонът, изправен на ръце и колене, вдигна глава. Едва сега можаха да видят лицето й. По кожата, лъскава като мрамор, нямаше ни една бръчка. Широкото чело лъщеше над огромни, тъмни като полунощ очи, които изглеждаха сухи и плоски, като оникс под пластове прах. Високи скули, пресъхнала и покрита с кристалчета уста. Жената бавно клекна, после се напрегна да стане. Трудно беше дори да гледат, но се насилиха да не й помогнат. Тя като че ли го забеляза и едната страна на устата и е леко се кривна нагоре. Това едничко трепване преобрази лицето й и кар усети как изтупка сърцето му. Надсмива се на собственото си окаяно състояние. И това е първото й чувство, след като е освободена. Смут, но и иронията съзира в това. Чуйме, урогал в такани, ще накарам онези, които се я затворили, да съжалят за деянието си, ако те или потомците им все още живеят. Тези талан Имас те ме превърнаха в свой враг. Аз, Карса Орлонг, така се заклевам. Делъм донесе мях с вода, стъпките му се забавиха, като видя, че жената се изправя. Беше мършева, съгловато тяло. Гърдите й бяха високи и раздалечени, гръдната кост изпъкваше. Ребрата й сякаш бяха повече от обичайното. Наръст бе не по-висока от дете. Видямеха в ръцете на дълъм, но не посегна към него, а се обърна и се вторачи в мястото, където беше лежала. Ако не се броеше повдигането и отпускането на гърдите и отдишането, бе съвсем неподвижна. Ти ли си форкасала? Попита Байрот. Тя го погледна, отново с полуусмивка. Ние сме Теблор, продължи Байрот, при което усмивката е леко се разшири, според Карса със странен привкус на насмешка, като че ли знаеше кои са и какви са разбира ни, каза той. Дълъм пристъпи към нея смеха. Тя го погледна и поклати глава. Прахта, като че ли се беше махнала от очите й и устните й, като че ли вече бяха малко по-пълни. Съвзема се, каза Карса. Свобода само я е трябвала, каза Байрот. Както и от слънцето лише и омеква нощем, рече Карса. Жаждата й се отолява само от въздуха. Тя рязко се обърна към него и тялото й се стегна. Ако съм те обидил. Преди да успее да си поеме дъх, вече се бе нахвърлила върху него. Пет съкрушителни удара и той се намери проснат на гръб, а коравият каменен пот бръмчеше, все едно, че е легнал в гнездо на огнени мравки. В дробовете му нямаше въздух. Болка кънтеше в тялото му. Не можеше да помръдне. Чубойният вик Делъм, прекъснат от приглушено хриптене, после още едно тяло тупна на пода. Байрот извика от другата страна. Форкас сала. Стой! Остави го. Кар се примига да махне сълзите в очите си. Лицето й се надвеси над неговото приближи се още, очите й вече блестяха като черни езера, устните й бяха пълни и почти пурпурни на звездната светлина. Зашепна му дрезгаво на езика на Теблор. Няма да те оставят, нали? Тези нявгашни мои врагове. Май не им стига да им потруша кокалите. Нещо в очите й изведнъж умекна. Видът ви заслужава по-добро. Лицето й бавно се отдръпна ще трябва да чакам. Да чакам и да видя какво ще стане от теб, преди да реша дали да ти донеса своя вечен мир. Форкас сала, обади се Байрот. Гласът му отекна в пещерата. Тя се изправи и се обърна с невероятна плавност. Толкова сте паднали. Да изкривите така името на моя вид, да не говорим за собственото ви. Аз съм Форкрула Сейл, което значи връхлитащите. Млад войн, не демон. Наречена съм покой, носителката на мир и ви предупреждавам, страста да нося това име е много силна у мен в този миг, тъй че махни ръката си от това оръжие. Но ние те освободихме, извика Байрот. А ти нападна Карса и Делъм. Тя се изсмя. Икариум и проклетите Талан с няма да са доволни, че развалихте работата им. Но пък и Кариум сигурно не помни, че го е направил, а Талан има съдалече. далече. Е, втори шанс няма да им дам. Но познавам благодарността, войне, и ви казвам ето какво. Карсе е избран. Ако ти кажа дори и малкото, което предусещам за висшето му предназначение, ще поискаш да го убиеш. Но ти казвам, че без полза ще е това, защото уния, които го използват, просто ще изберат друг. Бъди до приятеля си! Пази го! Ще дойде време и той ще промени света. И дойде ли това време, аз ще съм там, за да донеса мир. Когато дойде този миг, спри да го браниш. Отстъпи, както го стори сега. Макар се вдише и изохка. При лоша му и той се извърна на една страна и повърна. Закашля се и чу стъпките на отдалечаващата се фуркрул асел жената, наречена покой. Миг след това Байрот коленичи до него. Делъм пострада лошо, главатарю. Главата му е пукната. Карса Орлонг, съжалявам, че освободихме това. Това същество. Делъм имаше съмнение. И все пак той. Карса се закашля и сплю, надви вълната от болка, изправи се и измърмори. Не можеше да знаеш, байрот Гилт. И изтри сълзите от очите си. Не извадих оръжието си, главатарю. Не се опитах да те защитя като делам торт с което поне един от нас остана читав из рамжа Карса и се затътри към делъм. Младият войник беше отхвърлен до стената, като че ли седи на единствен удар. На челото му се виждаха четири дълбоки кръстосани отпечатъка, кожата беше разцепена, от спуканата кост строеше жълтеникава течност. Нейните пръсти, очите на делъм бяха широко отворени, но замъглени. Лицето му беше отпуснато, сякаш никаква мисъл не можеше да му придаде изражение. Байрот се наведе. Виж, течността е бистра. Мисъл кръв е това. Няма да може да се освети с такава рана. Няма, промълви Карса. Никой, изгубил толкова мисъл кръв, не е издържал. Вината е моя. Не. Делъм сгреши, Байрод Гилд. Мене убиха ли ме? Форкасъл реши да не ме убива. Делъм трябваше да постъпи като теб да не прави нищо. Байрот потръпна. Тя ти говори, Карса Орлонг. Чух, че ти шепнеше. Какво ти каза? Почти нищо не разбрах. Освен, че мирът, който носи, е смърт. Легендите ни са се изопачили с времето. Така е, Байрот Гилд. Хайде, трябва да превържем раните на делъм мисълта кръв ще се сбере в превръзките и ще засъхне, ще се съсири и ще затвори дупките. Може би няма да изтече толкова много, и той ще успее поне до някъде да се върне при нас. Двамата тръгнаха към бивака. Завариха кучетата скупчени трепереха. През средата на поляната се виждаха дирите на покой. Водеха на юг. Виеше леден вятър. Карса Орлонг седеше, опрял гръб на скалната стена и гледаше как Дълъм Торт обикаля на четири крака сред кучетата. Посягаше да ги придърпа към себе си, да ги погали и да ги гушне. Тихи, монотонни звуци излизаха от устата му, усмивка бе застинала на половината му лице невкочанената половина. Кучетата бяха ловци, понасяха ласките с отчаяни изражения, преминаващи понякога в свирепо тихо ръмжене, подсилвано от предупредително озъбване, към което делъм торт оставаше безразличен. За хапката лежеше в нозете на карса и следеше със сънени очи пълзенето на делъм сред глутницата. Почти цял ден беше потребвал на делъм торт, за да се върне поне толкова при тях пътуване, в което се бе изгубило много от делъм война. Още един ден беше изтекал, докато Карса и Байро чакаха да видят дали ще се върне още от него, поне колкото да докара светлина в очите му, достатъчно, за да го дари със способността отново да погледне приятелите си. Ала промяна нямаше. Той изобщо не ги виждаше. Виждаше само кучетата. Байрот беше отишъл на лов, но докато денят се точеше, Карса усети, че е решил да се махне от бивака по други причини. Освобождаването на демона им беше отнело Делъм и думите на самия Байрот бяха най-горчивата цена. Карса малко разбираше от такива чувства от тази потребност да се самоязвиш с подобно наказание. Грешката си беше на Делъм с това, че извади меча си срещу демона. Натъртените ребра на Карса свидетелстваха за бойната сила на фуркрул, а Саил беше нападнала с впечатляваща скорост, по-бързо от всичко, което Карса бе виждал. Тримата бяха като деца пред нея. Делъм трябваше да го разбере веднага, трябваше да си задържи ръката, както бе направил Байрут. Но се беше оказал глупав и ето, че сега пълзеше между псетата. Ликовете в скалата не изпитваха жал към глупави войни, защо да го прави Карса Орлонг тогава. Огаждаше си Байрод Гилд, сладки нектари си правеше от съжалението, жалостта и огризението и обикаляше като пиян, измъчен и унил. Карса губеше търпение. Трябваше да продължат. Ако нещо можеше да върне Делам Торт при него самия, това щеше да е битката, свирепата жажда за кръв, яроста, раздираща душата, за да я пробуди. По пътеката се чуха стъпки и за миг захапката обърна глава на там беше Байрот Гилд, носеше дива коза на рамо. Спря да погледне Делам Торт, после пусна козата копитата и изчаткаха на камъните. Извади ножа си и клекна до нея. Още един ден загубихме, каза Карса. Дивачът е малко отвърна Байрот, докато разпареше корема на козата. Кучетата се наредиха в полукръг в очакване на пая си и делъм се дотътри и си намери място между тях. Байрод започна да им подхвърля плувналите в кръв вътрешности. Но никой от кучетата не помръдна. Карса потупа за хапката и той стана и тръгна напред, три краката му самка го последва. За хапката подуши късовете и се спря на черния дроб, а самката му си избра сърцето. Двамата се изнизаха на страна с плячката си. Чак тогава другите се струпаха над останалото и почнаха да ръмжат и да се дърлят. Делъм се заборичка за белия дроб с едно от псетата и му изръмжа заканително. То се дръпна и той отнесе дроба на страна и го заръфа. Захапката стана и притича при него. Делъм излипа жално, пусна дроба и се сви с глава, наведена доземи. Захапката поблиза кръвта от белия дроп и се върна при трикраката кучка. Глутницата на захапката стана с един повече и сумтя карса. Отговор не последва и той погледна Байрот, който зяпаше с ужас приятеля им. Виждаш ли усмивката му, Байрот Гилд? Дълъм торт е щастлив, а това значи, че няма да се върне. За какво му е? Байрот погледна кървавите си ръце и ножа, лъснал червен на гаснещата светлина. Не изпитваш ли скръп, главатарю? Попита Шепнешком. Не. Не е умрял. По-добре да беше. Сопна се Байрот. Тогава го уби. В очите на Байрот блесна омраза. Какво ти каза тя, Карса Орлонг? Карса се намръщи на неочаквания въпрос, после свира мене. Проклеме заради невежеството ми. Думи, които не можаха да ме наранят, защото бях безразличен към всичко, което изговори. Байрот присви очи. Шегуваш се с това, което стана. Главатарио, ти не ме водиш повече. Няма да ти пазя гърба в тази твоя проклета война. Твърде много загубихме. Слабост има от теб, Байрут Гилд. Знам го от край време. От години го знам. Не си по-различен от това, в което се превърна делъм, и точно тази истина те гложди толкова. Нима наистина вярваше, че всички ще се върнем от този път без рани? Нима си мислил, че сме неуязвими? Значи наистина мислиш. Грубият смях на Карса го прекъсна. Ти си глупак, Байрод Гилд. Как успяхме да стигнем толкова далече? През земите на Ратиди и Суниди. През битките, които водихме. Победата ни не е дар на седмината. Успехът бе изсечен от умението ни в бораването с мечовете и от моето водачество. Ала ти виждаше у мен само перчене, като у някой младок, Неопитен още във воинските неща. Заблуждаваше се и това ти даваше утешение. Ти не ме превъзхождаш, Байрод Гилд. В нищо. Байрод Гилд го гледаше, кървавите му ръце трепереха. А сега, ако искаш да оцелееш, изръмжа Карса. Да останеш жив. Да преживееш мен. Ако го искаш, съветвам те да се научиш отново да цениш ползата да си втори. Животът ти е в ръцете на твоя водач. Следвай ме до победа, Байрот Гилд, или се дръпни като страхливец от пътя ми. Тъй или инак ще разкаже историята ни с верни думи. Е, кое от двете избираш? Като див пожар лумнаха чувствата по широкото, пребледняло лице на Байрот и той вдише хрипливо. Аз водя тази глутница, тихо каза Карса. И никой друг. Предизвикваш ли ме? Байрод бавно се смъкна на земята и седна, премести ножа в другата си ръка и гневът в погледа му стихна. Не го гледаше вече на кръв. Любовници сме от дълго време с Дейли, каза Байрод. Ти не знаеше нищо, а ние се смеехме на непохватните ти опити да я ухажваш. Всеки ден ни се пречкаше, пълен с дръзки слова, все ме предизвикваше, винаги се стремеше да ме унизиш в очите й. Но вътрешно ти се смеехме двамата с Дейлис, а нощите прекарвахме в прегръдките си. Кар Урлонг, може да се окажеш единственият, който ще се върне в селото ни. Всъщност убеден съм, че ще се постараеш да стане така, тъй че животът ми все едно, че вече е свършил, но не от това се боя. А че когато се върнеш в селото, Главатарю, ще направиш Дейлис своя жена. Но една истина ще остане с теб до края на дните ти и тя е, за Дейлис не аз бях втори, ти ще си вторият. И нищо не може да промени това. Карса бавно оголи зъби. Дейлис. Моя жена, не мисля. По-скоро ще я изоблича пред племето. Че е лягала с мъж, който не е съпруг, ще бъде отлъчена и тогава ще я взема за рубиня. Байрот се хвърли към него и ножът му блесна в тъмното. Сгръб към каменната стена, Карса можа само да се претърколи в страни и не му остана време да скочи, преди Байрот да го стисне за врата. Острието се стрелна нагоре към гърлото му. И тогава псетата се хвърлиха върху тях, заблъскаха ги, ръмжаха, зъбите им се впиваха през кожените дрехи. Байрот изкрещя, залитна и пусна карса. Захапката беше забил зъбите си в бедрото на Байрот, други псета налитаха и търсеха място да се вкопчат в него. Куш! Изрева карса. Кучетата трепнаха оплашени, пуснаха Байрот и се заодръпваха с ръмжене. Докато се надигаше, Карса видя присвития от страни Делъм. Лицето му се бе изкривило в дива усмивка, очите му блестяха, ръцете му висяха почти до земи и посягаха да се вкопчат в нищото. После погледът му подмина дълъм и той се вкучени. Ишетка и псетата онемяха. Байрот се надигна на четири крака. Карса по сочи. По пътеката примигваше светлина от факли. На стотина крачки, но се приближаваше. Забравил за Байрот, Карса извади меча си и тръгна към светлината. Ако бяха суниди, приближаващите се проявяваха безгрижие и той реши да го направи фатално за тях. Но по-вероятно бяха хора от равнината. Докато се придвижваше от една сянка към друга по пътеката, видя, че факлите са поне седем значи идваше доста голяма група успя да чуе и гласове объркания език на народа от низините. Байрут застана до него. Беше извадил меча си. Кръв капеше от раните по ръцете му, стичаше се по бедрото му. Карса го изгледа навъсено и му махна да остане назад. Байрут се отдръпна на Мъжете от равнината стигнаха до завоя на пътеката при доскорошния затвор на демона светлината на факлите играеше по високите каменни стени. Гласовете се усилиха, възбудени и тревожни. Карса се плъзна безшумно напред. Видя девет души бяха се струпали и оглеждаха празната вече яма на демона. Двама бяха добре въоръжени и с шлемове, стискаха тежки арбалети и на кръстовете им висяха дълги мечове, стояха на входа на пещерата и наблюдаваха пътеката. До тях имаше четирима, облечени в халати с землист цвят. Косата им беше сплетена на плитки, преметнати отпред на гърдите. Никой от четиримата не носеше оръжие. Останалите трима приличаха на съгледвачи, бяха с кожени дрехи и носеха къси лъкове и ловджийски ножове. Челата им бяха татуирани с родови символи. Тък му един от тях, като че ли беше водачът им, защото говореше твърдо, все едно, че им заповядваше. Другите двама съгледвачи се бяха навели над дупката и я оглеждаха. Двамата стражи бяха в светлия кръг, съвсем слепи за околната тъмнина, не изглеждаха особено бдителни. Карса стисна здраво кръвния меч в двете си ръце, без да откъсва очи от най-близкия. И връхлетя. Главата на първата му жертва отхвърча от раменете, швирна кръв. Стремглавият му устрем го отнесе до мястото, на което допреди миг стоеше другият страж, но войнат от равнината вече го нямаше там. Теблорът изруга, извъртя се и се хвърли към тримата съгледвачи. Те вече се бяха пръснали. Черните железни остриета изсъскаха от ножниците. Карса се смя, Полянката беше тясна и единствената възможност да се измъкнат беше през трупа му. Един от съгледвачите извика нещо и затича напред. Дървеният меч на Карса го посече, разцепи жили и кост. Войнат от равнината изкрещя, теблорът подмина рухващото тяло и изтръгна мече си. Другите двама се бяха отдръпнали един от друг и го нападнаха отстрани. Без да обръща внимание на единия, чийто ловен нож прониза кожената му броня и се заби в ребрата му, кар се отби атаката на другия и издивашки смях пръсна черепа му с меча си. Обратният замах посече другия съгледвач, той отхвърча назад и се блъсна в каменната стена. Четиримата в халатите стояха невъзмутимо. Бяха се скупчили един до друг и замълвиха тихо и монотонно. Въздухът около тях заискри странно, сетне и изведнъж блъвнаха пламъци и огънят се понесе към него, за да го погълне. Закипя яростно като хиляда ногтести ръце, дращеше и дереше тялото, лицето, очите му. Карса се присви и закрачи през него. Огънят се пръсна, пламъците се разлетяха в нощния въздух. Карса изръмжа да наделее болката и продължи напред. На лицата на четиримата, до преди миг спокойни и самоуверени, се изписа изумление, което премина в ужас, щом мечът му за Загинаха също толкова лесно като другите, и след няколко мига теблорът стоеше между гърчещи се тела, а кръвта лащеше тъмна по острието на меча. По земята се търкаляха факли и мятаха треперлива светлина по каменните стени. Байрод Гилд се появи на входа. Вторият пазач избяга по пътеката, глава Тарио. Кучетата го гонят. Карса Орлонг, ти изби първите деца и сумтя Карса. Трофеите са твои. Карса се пресегна, ръката му се вкопчи в халата на тялото, лежащо в нозете му. Вдигна го без усилие във въздуха и огледа хилавите крайници и малката глава с чудатите плитки. Лицето бе набръчкано като на теблор, преживял стотици и стотици години и в същото време с черти като на новородено. Пищяха като бебета, каза Байрод Гилд. Приказките са верни, значи. Тези от равнината наистина са като деца. Но и не са отвърна Карса, загледан в старото, вкоченено в смърта лице. Умряха лесно. Да, Карса пусна жертвата си и тялото се свлече на пода. Байрот Гилд, това са нашите врагове. Ще ме следваш ли като твой главатар? За тази война да отвърна Байрот. Карса Орлонг, повече няма да говорим за нашето село. Това, което е между нас, трябва да изчака, докато се върнем. Така да бъде. Две кучета от глутницата не се върнаха и в походката на захапката и останалите нямаше и намек за гордост от победа, когато се дотътриха призори в бивака. Изненадващо, стражът беше успял някак да избяга. Дълъм торт прегърнал самката на захапката, както бяха през цялата нощ и с кимтя. Байрот премести турбите с храна и зоб на коня на Делъм. Той бе загубил умението си да язди и щеше да тича с кучетата. Когато бяха готови за тръгване, Байрот рече: Стражът може да е от Силварлейк. Ще ги предупредив, че идваме. Ще го хванем из ръмжа Карса, наведен над поредния труп. Нанизваше трофеите си на една къишка. Ако е продължил да бяга през нощта, ще е уморен. Ако не, ще е наблизо. Карса се изправи. Огледа още веднъж дългия нанис с отрязани уши и езици и дребните обезобразени тела пред себе си, после уви къишката около врата си. Метна се на гърба на хавок и хвана юздата. Глутницата на захапката пое напред да огледа пътя. Делъм тичеше с кучетата, вдигнал трикракото псе до гърдите си. Някъде към Пладне се натъкнаха на следите на самотния войн от равнината. На 30 -ти на крачки, след труповете на двете липсващи псета с по една желязна стрела, забита в тях. Малко по-нататък видяха захвърлена желязна броня. Беглецът се беше отървал от тежеста Умно е детето, отбеляза Байрут Гилд. Ще ни чуе, преди да сме го видели, и ще се приготви за засада. Хвърли навъсен поглед към дълъм, още кучета ще умрат. Карса поклати глава. Няма да ни направи засада. Това ще го убие и той го знае. Догоним ли го, ще се опита да се скрие. Криенето е единствената му надежда. Горе по чукарите, а после ще сме го подминали и няма да успее да стигне до Силвърлейк преди нас. Няма ли да го гоним? Попита изненадано Байрот. Не. Продължаваме към прохода на костите. Но тогава той ще върви по дирите ни. Главатарио, един дебнещ зад гърба ни враг. Дете! Тези стрелички могат да убият псе, но за нас теблорите са като вейки. Дори само бронята ни ще спре тия пръчици, за да убие в нощта две кучета, значи има остро око, Карса Орлонг. Ще се цели там, където бронята не ни покрива. Карса само свира не. Продължиха нагоре. Пътеката се разширяваше, скалните грамади ставаха все по-високи. Оставяха левга след левга зад себе си в бърз тръс. Късно след обед се озоваха сред облаци сива мъгла и чуха напред грохот. Карса дръпна и оздата, слезе и тръгна между скупчилите се псета. Ръбът беше стръмен. Реката беше прорязала жлеб с дълбочина хиляда разтега и повече в скалния склон надолу през нещо като тераса, до загърнатото в мъгли дъно на квисурата. Десетина тънки като нишки водопади се спускаха от двете страни на жлеба и се изливаха в скалното корито долу. Всичко пред очите му беше сбъркано, осъзна Карса. Реката, прорязала пътя си към низините, беше съвсем не на мястото си. Още по-странно, водопадите се изливаха от двете страни през цепнатините на различни нива, все едно, че двата склона на планината бяха пълни с вода. Карса Орлонг Байрот трябваше да вика, за да надмогне грохота. Някой, някой древен бог може би е разсякал планината на две. Този жлеб не е издълбан от вода. Не, все едно изсечен е от гигантска брадва. И раната. Кърви. Карса се огледа, без да отвръща на думите му. Точно в дясно по скалния склон се спускаше лъкатушища пътека, стръмна и покрита с лъснали от влага сипей. Това ли е пътят ни надолу, Байрот пристъпи до Карса и се вторачи изумен в главатаря. Не можем. Това ще се срине под краката ни. Под копитата на конете. Карса се наведе и изтръгна една скала от земята. Хвърли я е надолу по пътеката. Там, където падна, шистите се раздвижиха, затрепериха и се хлъзнаха надолу в усилваща се лавина, която догони от скачащия камък и изчезна в мъглите. И разкри широки груби стъпала. Изцяло от кости. Точно както каза Палк, промълви Карса и се обърна към Байрут. Хайде! Пътят ни чака. Байрут сваси вежди. Спор няма, Карса Орлонг. Под нозете ни ще се открие истина. Карса се намръщи. Това е единственият път надолу от планината. Нищо друго няма, Байро Гилд. Войнат свира мене. Както кажеш, главатарю. Заслизаха. Карса водеше. На големина костите бяха като на хора от равнините, ала по-тежки и по-здрави, станали на камък от времето. Тук там се мяркаха еленови рога и бивни, а също и изваяни изкусно шлемове от черепите на едри зварове. Цяла армия беше избита тук, а след това от костите бяха съградени тези злокобни стъпала. Мъглите ги бяха покрили с влага, но всяко стъпало беше здраво и леко извито назад, за да намали риска от подхлъзване. Скоростта на двамата войни на Теблор се забавяше само от предпазливото стъпване на конете. Каменната лавина, предизвикана от Карса, като чили беше разчистила пътя чак до каменната тераса, където реката се събираше, преди да се хвърли в долината. Войните се спуснаха още хиляда крачки. Грохотът на водата отляво се усилваше, отекваше все по-гръмков на зъбените скали отясно. С всяка стъпка, сумракът около тях се сгъстяваше. На терасата властваше бледа призрачна светлина накъсана от непроницаеми пелени мъгла. Костите се изравниха в нещо като пот, изникващо от скалната стена, за да продължи под реката, която вече тътнеше, гигантска и чудовищна, на на крачки вляво от двамата. Конете трябваше да отдъхнат. Карса погледа тръгналия е към реката Байрот, после се обърна към Делъм, който се беше свил сред разтрепераните кучета. Смътното сияние, излъчващо се от костите, сякаш носеше със себе си неестествено мразовито дихание. Гледката бе някак странно безцветна, мъртва. Дори на мощ на стичащата се вода изглеждаше безжизнена. Байрот се върна. Главатарио, тези кости продължават под водата до другия бряг на дълбочина почти колкото ръста ми, докъдето можах да видя. Десетки хиляди са умрели, за да се направи това. Десетки пъти по десетки хиляди. Цялото корито. Достатъчно отдъхнахме Байрут Гилд. Отгоре се свличат камъни или стражът се спуска или ще има ново свлачище, за да зарови онова, което открихме много такива свлачища трябва да има, защото тия от равнините са се изкачили от тук, а това е било само преди няколко дни. Но ние заварихме склона отново заровен. На лицето на Байрут се изписа тревога и той хвърли поглед през рамо към плоските камъчета, хлъзгащи се от пътеката над тях. Бяха повече, отколкото до преди миг. Поведоха конете към ръба на терасата. Склонът бе твърде стръмен, за да задържи свлачище. Стъпалата се виеха надолу, докъдето стигаше поглед. Конете се запънаха. Много ще сме уязвими по този път, Карса Орлонг. Бяхме уязвими по целия път дотук, Байрут Гилд. Онзи зад нас вече изтърва най-добрата си възможност. Точно за това съм убеден, че сме го задминали и че камъните, които сега падат отгоре, предвещават поредното свлачище и нищо друго. И Карса поведеха вок надолу. След 30 на крачки чуха отгоре смътен тътен, по-дълбок от рева на реката. Към тях се понесе порой камъни, а ламина в страни. Последва го дъжд от кал. Продължаваха все надолу и надолу, докато умората не се просмука в крайниците им. Мъглите като че ли уредяха, но може би беше само защото очите им привикваха към сумрака. Колелата на слънцето и звездите минаваха над тях невидими и невиждащи. Единствените средства, с които можеха да измерят времето, бяха гладът и умората. Спиране нямаше да има, докато спускането не свършеше. Карса беше изгубил броя на завоите надолу и надолу онова, което приличаше на хиляда крачки, се оказа много повече. Реката до тях все така ревеше в облаците мъгла, скриващи долината под тях и небето над главите им. Светът се беше стеснил до безкрайните костени стъпала под кожените им обуща. Стигнаха до още една тераса и костите изчезнаха под мляскаща под нозете им кал и туфи и ярко зелена трева. Земята беше осеяна с нападали клони, обрасли смъх, Мъглите скриваха всичко. Най-сетне изведоха конете наравно и те замятаха глави. Дълъм и псетата се скупчиха в страни, мокри и разтреперани. Смутен съм, главатарю, каза Байрот. Карса се намръщи. Краката му трепереха и не можеше да го скрие. Защо, Байрот Гилд? Приключихме. Спуснахме се по прохода на костите така си е. Байрот се окашля. Но скоро пак ще трябва да дойдем тук. Да се катерим нагоре. Карса кимна замислено. Мислил съм за това, Байрот Гилд. Низините възвиват около нашето плато. Има и други проходи, право на юг от нашите уридски земи. Трябва да има Инак народът от равнините никога нямаше да се появи между нас. Пътят ни обратно ще ни отведе по край масива на запад и ще ги намерим тие скрити проходи през територии на равнинците през цялото време. Та ние сме само двама, Карса Орлонг. Набег срещу някоя ферма до Силвар Лейк едно, но да поведем война с цяло племе е безумие. Ще ни гонят и преследват по целия път. Невъзможно е ще ни гонят и преследват. Карса се и Какво ново има в това? Хайде, Байрут Гилд, трябва да стигнем някъде на сухо, по-далече от тази река. Ей там, наляво, виждам върхове на дървета. Ще напалим огън. Ще си спомним какво е да се сгрееш и коремът ти да е пълен. Склонът, заровен под мъхове, лиши и тучна черна пръст ги изведе до гора от стари секвой и кедри. Небето отгоре се оголваше на сини кръпки, сред които тук там проблясваха лъчите на слънцето. След като навлязоха в гората, мъглата и до влажна пелена. Замири се на гнило дърво. Продължиха още 50 на крачки и излязоха на огряна от слънцето поляна, срухнал на земята кедър в златистия въздух танцуваха пеперуди. Под грамадната плетеница на корените се виждаше скалата, в която бе расло дървото. Камъните бяха сухи, затоплени от слънцето. Карса започна да развързва турбите с храна, а Байрот се заеда събере сухи клони от падналия кедър. Делъм си намери обрасло смъх място, затоплено от слънцето и се сгуши да подремне. Карса помисли дали да не му смъкне влажните дрехи, но като видя, как останалите от глутницата се скупчиха около него, свира мене и продължи да разтоварва конете. Скоро дрехите им висяха на корените до огъня. Двамата войни седяха голи на камъка и студът бавно напускаше мускулите и кокалите им. В другия край на тази долина реката се разширява и оформя плоско корито преди да стигне езерото заговори Карса. Страната, на която сме, е южната. Близо до устието има скална издатина, която ще скрие гледката ни вдясно. Веднага след нея, на южния бряг на езерото, има ферма на хора от равнината. Много сме близо до там, Байрот Гилд. Войнат разкърши рамене. Кажи ми, че ще нападнем денем, главатарю. Много я намразих тази тъмнина. Проходът на костите са сухри сърцето ми. Денем ще, Байрот Гилд. Кар се реши да пренебрегне последните думи на Байрот, защото от тях нещо в душата му потръпна и остави горчив вкус в устата му. Децата ще се трудят по нивите и няма да могат да стигнат на време до твърдината на къщата. Ще ги връхлетим и ще познаят ужас и отчаяние. Това ми харесва главатарю. Гората от секвои и кедри загръщаше цялата долина, нямаше никакви поляни и сечища. Малко дивеч се намираше под гъстия дървесен покров и дните отминаваха в сивка в полумрак. Запасите на двамата теблори бързо се стапяха, конете измършавяваха от оскъдната паша синкави листа, мъх и горчиви лози, кучетата се примиряваха с глоки горски боболечки. На четвъртия ден към обед долината се стесни и се принудиха да продължат още по-близо до реката. Вървенето през гъстия лес, далече от единствената пътека по край речния бряг, им беше гарантирало, че ще останат незабелязани, но сега най-сетне се приближаваха към Силва лейк. На свечеряване стигнаха до устието. Звездното колело се пробуждаше в небето над тях. По пътеката по край осеяния сканари бряг личаха следи от скорошно преминаване водеха на северозапад, но нямаше знаци, които да говорят, че някой се е върнал обратно. Въздухът беше хладен. Широка ивица пясък и чекъл оформяше отрупан с нанос и остров там, където реката се вливаше в езерото. Над водата бяха надвиснали пелени мъгла и далечните езерни брегове на север и изток едва се виждаха планините се спускаха ниско, сякаш коленичеха пред разлюлените от вятъра вълни. Карса и Байрот спряха за почивка. Тази нощ огън нямаше да се пали. Онези дири заговори Байрот. Те са на войните от равнината, дето ги изби. Какво ли искаха да направят в пещерата, дето беше затворен демонът? Карса сви пренебрежително рамене. Сигурно са искали да го освободят. Едва ли Карса Орлонг. Чародейството, с което те нападнаха, имаше божествен аспект. Мислят, че бяха дошли да почитат демона или навярно душата му може да се извлича от тялото, като е сликовете. За равнинния народ пещерата сигурно е прорицалище, дори обиталище на техния бог – Кар се изгледа продължително с пътника си и рече. Отрова има в думите ти, Байрут Гилд. Демонът не беше бог. Беше затворник под камъка. Ликовете в скалата са истински богове. Сравнение не може да се прави. Веждите на Байрут се вдигнаха. Аз не правя сравнение, Карса Орлонг. Равнинците са глупави същества, а Теблор не са. Тия от низината са деца и са податливи на самозаблуда. Защо да не го почитат онзи демон? Кажи ми, усети ли живо присъствие в магията, когато те удари? Карса помисли. Имаше нещо. Драскаше, съскаше и плюеше. Отблъснах го и той избяга и че не беше силата на демона. Не беше, защото тя се махна. Може да са почитали камъка, който я беше затиснал в него, също имаше магия. Но не жива Байрот Гилд. Не хващам дирята на мислите ти и тези безсмислени думи взеха да ми умръзват. Мисля, че кокалите в прохода на костите са на народа, който е затворил демона настоя Байрот. И точно това ме тревожи, Карса Урлонг, защото костите бяха също като на равнинните хора по здрави, да, но все пак като на деца. Всъщност равнинното племе може да са потомци на онзи древен народ. Какво от това? Карса стана. Не искам да слушам повече. Сега единствената ни задача е да си починем, да станем по изгрев слънце и да си приготвим оръжията. Утре избиваме деца. Тръгна към конете, вързани под дърветата. Делъм седеше сред кучетата, прегърнал трикраката самка на захапката. Едната му ръка я галеше унесено по главата. Карса го погледа малко, въздъхна и се обърна да си приготви постелята. Ромонът на реката беше единственият звук. Звездното колело се търкаляше по небето. Някъде през нощта вятърът смени посоката си и донесе миризма на дими и добитък, а също и далечен кучешки лай. Карса лежеше буден на дебелия мъх и се молеше на урогал да но вятърът призори да не се обърне. В фермите в равнината винаги имаше кучета, гледаха ги по същата причина като в племето на Теблор. Заради острия им слух и чувствителното обоняние, та да известяват бързо за появата на непознати. Но тези щяха да са от равнинната порода по-дребни от Теблорската за хапката и глутницата му бързо щяха да се справят с тях. И предупреждаване нямаше да има. Стига вятърът да не се променеше. Чу как Байрот стана и тръгна към спящите псета. Обърна глава и видя, че Байрот е коленичил до делъм. Кучетата гледаха с любопитство, как го гали по челото и страните. Карса със закъснение осъзна на какво е свидетел. Байрот рисуваше на лицето на Делъм бойната маска с черно, сиво и бяло, цветовете на урит. Бойната маска се пазеше за войни, които съзнателно избират смъртта, възвестяваше, че мечът няма повече да се прибере в ножницата. Но беше ритуал, който по традиция се полагаше на състарени войни, избрали да тръгнат в последен набег и по тази начин да избегнат смъртта с слама, полепнала по гърба. Карса се надигна. И да беше усетил приближаването му, Байрот не го показа с нищо. По широкото му обрулено лице се стичаха сълзи. Дълъм лежеше замрял и се взираше в него с широко отворени, немигащи очи. Той не разбира, но аз разбирам израмжа Карса. Байрут Гилд, ти позориш всеки уридски войн, който е носил бойната маска. Нима, Карса Лонг. Престарелите войни тръгнали на последната си битка, нищо славно няма в деянието им, нищо славно няма в тяхната бойна маска. Сляп си, ако си въобразяваш нещо друго. Боята не скрива нищо отчаянието си остава неприкрито в очите им. Стигнали са до заника на живота си и са открили, че този живот е бил безсмислен точно това осъзнаване ги пропъжда от селото, кара ги да подирят бърза смърт. Байрот приключи с черната боя и се зае с бялата. Размаза е с три пръста по широкото чело на делъм. Погледни в очите на нашия приятел, Карса Орлонг. Вгледай се внимателно. Нищо не виждам промълви Карса, стъписан от думите на Байрот. Делъм вижда същото, главатарю взира се в нищото. Ала за разлика от теб, не извръща очи. За разлика от теб, го вижда с пълно разбиране. Вижда го и е ужасен. Говориш безсмислици, Байрут Гилд. Не. Двамата с теб сме теблор. Войни сме. Не можем да предложим отеха на Делъм, затова той се е вкопчил в това псе, в звяра, в чието очи се чете мъка, защото сега той търси отеха. Всъщност, това е единственото, което търси. Защо му дарявам бойната маска ли? Днес той ще умре, Карса Орлонг, и това може би ще му донесе достатъчна отеха. Моля се на Оругал да е така. Карса погледна небето и каза – Колелото почти се е претъркулило. Трябва да се приготвяме. Почти приключих главатарю. Докато Карса натриваше кръвно масло в острието на дървения си меч, конете се размърдаха. Кучетата вече бяха станали и пристъпваха неспокойно. Байрот привърши смазката на лицето на Делъм и също почна да приготвя оръжията си. Трикраката кучка, зарита в ръцете на Делъм, за да се освободи. И той я притисна още по-силно към гърдите си, но тихото ръмжене на захапката го накара да изхлипа и да я пусне. Карса нахлузи кожената броня на гърдите, врата и краката на Хавок. Обърна се и видя, че Байрод вече е яхнал коня си. Конят на Делъм също беше с бойна сбруя, но без юзда. Животните трепереха. Описанията на дядо ти бяха безпогрешни до тук, глава Тарио. Кажи ми как изглежда фермата. Дървена къща, голяма колкото уридските, с горен етаж под стръмен покрив. Тежки кепенци с отвори за стрелба с лък, здрава, бързо залостваща се врата, всъщност две отпред и отзад. Има три пристройки далечната до къщата прислонява добитъка. Другата е Паянтова, а последната е от кирпич и сигурно е била първият им дом, преди да построят дървената къща. На брега на езерото има пристан с колове за връзване на лодките. Има и оградено място за дребните коне от равнината. Байрот се беше намръщил. Главатарио, колко поколения равнинци са се, се изредили след набега на палк, Карса се метна на гърба на Хавок и свира мене. Колкото толкова. Готов ли си, Байрод Гилт? Води ме, главатарю. Карса подкара Хавок по пътеката по край реката. Устието се падаше вляво. От дясната му страна се издигаше висока груба скална грамада, обрасла отгоре с дървета и килната към езерния бряг. Между езерото и скалния масив се извиваше широк бряг, осеян седри кръгли камъни. Вятърът не се беше променил. Въздухът миришеше на пуши китор. Кучетата на фермата мълчаха. Кар се извади мече си и го тикна пред ноздрите на хавок. Конят вирна глава. Отходом в тръс по каменистия бряг, езерото им беше отляво, скалната стена се плъзгаше вдясно. дясно. Чу зад себе си коня на Байрот. Копитата чаткаха по камъните, още по-назад чурам женето на кучетата. Конят на Делъм забави ход, за да тича редом с доскорошния си господар. Щом подминаха скалата, щяха да завият надясно и след няколко мига щяха да връхлетят върху нищо неподозиращите деца във фермата. От тръс в галоп, Скалната скала изчезна и пред тях се ширнаха ниви. От галоп в штурм. Фермата почернели от сажди и пушек развалини, едва видими през високите редове царевица. И точно зад нея имаше град, проснал се по край езерния бряг, чак до планинското подножие. Високи каменни сгради, каменни стълбове и дървени кейове, слотки и кораби, струпани по край брега. Каменен зид обкръжаваше повечето постройки, висок, може би, колкото ръста на човек от равнината. Главен път, с врата, с ниски кули с плоски покриви от двете страни. Дим се издигаше на гъста пелена над каменните плочи на покривите. По кулите имаше стражи. Десетки, стотици равнинци повече, отколкото можеше да преброи хукнаха през полята, щом от града закънтя камбана затичаха през редовете царевица, като захвърляха се чивата си. Байро тревеше нещо зад карса. Не беше боен вик. Гласът му беше изпълнен с тревога. Карса не го слушаше, вече се приближаваше към първите селяци. Щеше да помете няколко по пътя си, но нямаше да забави скоростта си. Щеше да остави тези деца на глутницата. Искаше онези в града, свитите страхливо зад вече затварящата се порта зад жалкия зид. Мечът и свистя и първата селяшка глава падна. Хавок скочи и стъпка с копитата си следващото дете беше женско. Портата изтъпна и се затръшна пред Карса. Той дръпна Хавок вляво, без да откъсва очи от стената стрела от арбалет и свистя пред очите му и се заби на десетина крачки в дясно. Друга и свири над главата му. Кон от равнината не можеше да прескочи тази стена, но Хавок беше почти два пъти по-едър от равнината порода. Карса го срита и грамадният жребец с лекота преодоля ниския зид. Предните му копита изтрещяха върху някакъв покрив. Каменните плочи се пръснаха, Изпращяха гради, малката постройка се срина, разхвърчаха се пилци. Хавок се олюля, краката му заритаха, намериха опора, след това той се понесе по калната улица. Пред тях се извиси друга сграда с каменен зид. Хавок свърна надясно. Пред входа на сградата се появи човешка фигура, с кръгло лице, с ококорени очи. Мечът на Карса разцепи черепа на мъжа от равнината и той се завъртя на място, преди краката му да се огънат. Копитата тътнеха. Хавок понесе Карса по улицата право към портата. До ушите му стигаше шумът от клането, по пътя от татък стената явно повечето работници по нивите бяха останали извън защитата на крепостната стена. Пазачите бяха успели да пуснат лоста и се бяха разгърнали на ветрило да се бранят. Кар се ги връхлетя. Един железен шлем изпращя, откъсна се от детската глава, все едно, че бе захапал дървения меч и отхвърча настрани. Замахът назад отпра ръката и рамото на друго дете от тялото му. Хавок стъпка трети страж, завъртя се и изрита с задните си крака, за да порази четвърто дете, натресе го в дървената врата, а мечът се завъртява във въздуха дълъг меч, дълъг само колкото нож в очите на Карса посече бронираното му с кожа бедро, преряза два или три пласта от твърдата кожа и отскочи. Карса натресе ефеса на меча си в лицето на дребусъка от равнината и усети как коста изпука. Ритникът му отпрати детето назад, другите се пръснаха в паника. Карса се изсмя и подкараха вок напред. Посече още един страж останалите побягнаха през глава. Нещо се заби в гърба на теблора и за миг разцъфналата болка го жегна. Карса се пресегна, и стръгна желязната пръчка и я захвърли с презрение. Смъкна се от коня, без да откъсва очи от залостената порта. Металните скоби бяха стегнали здраво дебелата греда. Карса отстъпи три крачки назад, наведе рамо и се засили. Железните болтове, държащи пантите в каменните зидове, изхвърчаха и портата рухна навън. Кулата вдясно от карса се изкърца и изведнъж хлътна, отвътре се чуха писъци. Каменната стена се заугъва. Карса изрога и отскочи назад. Цялата кула рухна с грохот сред облаци прах. Байрот се появи на коня си, нишки със сирена кръв изплющяха от острието на кръвния му меч, конят му скочи на труините. След него връхлетяха кучетата и с тях дълъм и конят му. Остата на дълъм Торт бе оцапана с кръв и Карса тъписан разбра, че войната е разкъсал нечие гърло като псе с зъби. Конските копита пръснаха Кал Байрод на юздите. Карса се метна на гърба на Хавок и го обърна към улицата приближаваше се карепи коносци. Дългите копия се поклащаха, остриетата проблясваха под утринните лъчи. Все още бяха на 30 растега. От близкия прозорец на горния етаж излетя метална стрела и отскочи от задницата на коня на Байрот. Някъде отвъд стената доехтя тропот на препускащи в галоп коне. Изтеглянето ни ще бъде оспорено, главатарио викна Байрот. Изтегляне. Карса се изсмя и посочи с брадичка на стъпващите пиконосци. Не са повече от 30, а деца с дълги копия, все пак са си деца, Байрот Гилд. Хайде, да ги разпръснем. Байрот изруга и развърза костения си буздоган. Подкарай пред мен, Карса Орлонг, да не видят какво им готвя. Карса оголи зъби в свирепа на слада и смуши Хавок. Псетата се развърнаха от двете му страни, дълъм бе най-вдясно от водача. Пиките пред тях бавно се снишиха на височина на гърдите и карето спря. Прозорците по горните етажи се отвориха, хора занадничаха да видят какво ще последва. Урогал изрева Карса и смушиха вок. Гледайте, чу как Байрод зад него също препусна сред грохота на копитата се извиси и друг звук от въртящия се огромен сив меч и череп. На десет растега от чакащите ги пики Байро Тревна, Карса се сниши, извиха вок вляво и забави бесния му штурм. Нещо грамадно и съскащо изхвърча покрай него и Карса се извърна, за да види как гигантският боздоган ще удари войнишкото каре. Ужасен хаос! Три от четирите реда на земята разкъсващи ушите писъци. И тогава псетата се нахвърлиха върху децата, последвани от коня на делъм. Кар обърнаха вок, подкара го срещу разбитото карет до Байрот и двамата навлязоха в гъмжилото. За 20 удара на сърцето изклаха до крак децата, все още не съборени от псетата, като отбиваха по някоя и спречила се на пъти им пика. Глава Карса измъкна кръвния меч от плата на последната жертва и се обърна. Ново каре войници, този път са стрелци с арбалети на двата фланга. 50-60- всичко в другия край на улицата. Карса се намръщи и погледна през рамо към портата. 20 деца на коне бавно излизаха от прахта, тежко бронирани с плочести брони и плетени ризници след тях още пешаци с къси копия, брадви, мечове и копия. Води, главатарио, викна Байрот. Карса го погледна свирепо. Ще те водя, Байрот Гилд, обърнаха вок. По този страничен проход и към брега ще заобиколим преследвачите си. Кажи ми, Байрот Гилд, стигат ли за теб децата, които избихме? Да, Карса Орлонг, тогава след мен страничният проход всъщност беше улица, широка колкото главната, и водеше право към езерото. С жилища, дюкиани и складове от двете страни. По прозорците, праговете и в задънените улички се мяркаха оплашени хора. Теблорските войни препускаха стътен. Улицата свършваше на 20 растега от брега. Пространството до езерото през което до близкия кей минаваше широк, заслан с талпи път, беше покрито с плавей, а сред тях се издигаше грамада от избелели кости, от която стърчаха колове с побити на върховете им черепи. Черепи на теблори Порутени колиби и мръсни шатри изпълваха всяко място сред този буклук и от тях се заисипваха десетки деца с вдигнати оръжия. Парцаливите им дрехи бяха отрупани с теблорски талисмани и скалпове. Гледаха твърдо приближаващите се войни, стиснали в ръце брадви с дълги дръжки, дворъчни мечове и елебарди. Други заизпъваха лъкове. Свик на ужас и гняв, Байрот подкара с все сила коня си срещу безмълвните, готови за бой деца. И свистяха стрели. Конят на Байрот изцвили, залитна и рухна. Байрот падна мечът му литна във въздуха и се заби в една колиба. Излетяха още стрели. Карса свърна рязко на страни, чу как една от стрелите и съска по край бедрото му и след миг връхлетя върху първите войни от равнината. Кръвният меч посече обкованата с бронз дръжка на брадва, ударът и стръгна оръжието от ръцете на дребния мъж. С лявата си ръка Карса спря друга секира, замахнала към главата на Хавок изтръгна я е от мъжа, изхвърли я е на страна, след това посегна надолу, стисна равнинеца за гърлото, вдигна го във въздуха и продължи напред. Едно стискане и главата клюмна, а тялото се загърчи и запръска пикня. Карса пусна трупа на земята. Штурмът на Хавок внезапно спря. Конят изцвили, прободен в хълбука, от устата и ноздрите му швирна кръв. Хавок залитна, олюля се като пияни, краката му се подгънаха. Карса, изкрещя от ярост и скочи от гърба на издъхващия кон. Меч тръгна пред него да го посрещне, но теблорът го отби и скочи върху три деца, чу как изпращяха кости докато се претъркулваше през тях. След миг отново беше на крака, кръвният меч посече лицето на един равнинец и отпрал браслата му с черна брада челюст. Някакво острие се заби дълбоко в гърба на Карса и той се завъртя мигновено замахна с меча си под изпънатите ръце на нападателя, заби го дълбоко в ребрата и посече гръдната кост. Дръпна свирепо да изтръгне оръжието си и тялото на издъхващия равнинец се свлече в нозете му. Обкръжиха го тежки оръжия с теблорски фетиши, навързани по тях всичките жадни да пият уридска кръв. Повечето си пречеха, но все пак Карса едва смогваше да ги отбие и уби още двама равнинци, докато си пробиваше път с бой. От към мястото, където беше паднал Байрот, се чуха трясъци от друга битка, чуваше се и лаят и ръмженето на псетата. Допреди миг нападателите бяха мълчали. Сега всички закрещяха на неразбраната си реч. Карса завъртя мече си и ги нападна. Те обаче се пръснаха и той видя полукръг от равнинци с лъкове и арбалети. Тетивите извънтяха. Болка разкъса шията на Карса, други две стрели пронизаха гърдите му, четвърта се заби в бедрото му. Без да им обръща внимание, главатарят връхлетя в центъра на полумесеца. Мечът му засече като вихрушка. Децата се обръщаха и бягаха. Рухваха сред фонтани от кръв и издъхваха. Пръскаха се черепи. Карса си отвори път през тях, като остави зад себе си дире от 8 трупа и тогава го догониха. Той се обърна да ги посрещне и се изсмя, щом видя страха по мъничките им мръсни лица. Те се пръснаха. Захвърляха оръжие, препъваха се и бягаха в паника. Кар се ги избиваше, докато в обхвата на кръвния му меч не остана никой. Чак тогава спря и застина. Там, където се беше сражавал Байрот, лежаха в кръг седем тела на равнинци, но от войната блор нямаше и следа. Лаят на псетата продължаваше да канти по-нататък по улицата и Карса затича там. Подмина няколко убити от глутницата, но не видя захапката сред тях. Бяха избили много равнинци, преди да паднат. Вдигна глава и видя на 30 крачки по улицата Делъм Торт до падналия му кон, а още по-нататък, на 15 крачки група селяци. Делъм виеше. От тялото му стърчаха десетина метални и дървени стрели, едно копие се беше забило малко над лявото му бедро. Оставяше зад себе си криволичеща дире от кръв, но продължаваше да се влачи напред. Натам, където селяците бяха обкръжили три краката кучка и я пребиваха с сопи, лопати и мутики. Дълъм плачеше и се влачеше напред, копието стържеше в пръста и подръжката му се стичаше кръв, Карса затича напред. От една уличка изкочи дете и вдигна високо една лопата с дълга дръжка над Дълъм. Карса извика. Дълъм дори не се обърна, вперил очи в мъртвото вече три крако псе. Лопатата се стовари върху тила му. Чу се пукот. Лопатата се вдигна и се видяха бели кости и кичури спластена от кръв коса. Делъм рухна. Убиецът му се обърна към Карса. Старец без зъба уста зяпнала във внезапен ужас. Ударът отгоре го посече до бедрата. Главатарят изтръгна кръвния меч и се хвърли напред към селяците, струпани около премазания труп на трикраката кучка. Те се пръснаха. На десет крачки в страни лежеше за хапката и той оставил кървава диря. Черните му крака дращаха към тялото на самката му. Щом видя Карса, вдигна глава и очите му се впиха в него в безмълвна молба. Карса изрева, догони две деца и остави гърчещите им се тела, проснати на разкалената улица. Трето дете, въоръжено с ръждя Саламутика, пробяга между две от къщите. Теблорът се поколеба, изруга, обърна се и коленичи до захапката. Към тях тичаха войници с копия. След тях препускаха трима конници и крещяха заповеди. Главатарят вдигна захапката под лявата си мишница и се затича да догони селяка с мутиката. Тесният проход между двете къщи беше затрупан с отпадъци, в другия му край имаше някакви огради. Штом влезе в пътеката между тях, видя бягащия мъж на 20 на крачки пред себе си. Детето прегази един ров, отнасящ нечистотиите в езерото, и се хвърли сред горичка млади елши, зад тях имаше други постройки, обори или складове. Карса затича по-бързо и прескочи рова, без да пуска псето. Знаеше, че от друсането го боли много и за миг помисли дали да не пререже гърлото му. Детето се шмугна в един обор, без да пуска мутиката. Карса се наведе и се хвърли през вратата след него. Внезапен сумрак. Животни нямаше. Сламата, струпана на високо, беше стара и влажна. В широкия проход имаше голяма лодка, обърната върху дървени магарета. Вляво видя двойна врата, едното крило беше открехнато. Карса спря до последната, най-тъмна ясла, сложи за на сламата и прошепна. Ще се върна при тебе, приятелю. Ако не гледай да се изцериш и се върни у дома. У дома, при уридите. Теблорът сряза една кожена ивица от бронята си, извади от кесията на колана си шепа бронзови печати с племенните знаци по тях и ги наниза на нея. После върза импровизирания на шийник на мускулестия врат на захапка, Положи длан върху струшения крак на кучето и затвори очи. Дарявам този звяр с душата на теблор, със сърцето на урит. Чуй ме, урогал! Изцери този велик боец! И го върни у дома! За сега го кри, храбри урогал! Отдръпна ръката си и отвори очи. Кучето го гледаше кротко направи своя дълъг живот свиреп, за хапко. Ще се срещнем отново, в това се кълна над кръвта на всички деца, които избих днес. Намести кръвния меч в ръката си и тръгна, без да се обръща. Пристъпи до вратата и надникна навън. Отсреща се издигаше склад с висок покрив и рампа под покритата с каменни плочи и стряха. Отвътре се чуваше дранчене на лостове и мандала се затича към висящите от скрипците вариги, без да откъсва очи от високия отвор на платформата. Докато прибираше меча си, стъписано забеляза, че е пронизан със стрели от лъкове и арбалети. Едва сега осъзна, че повечето кръв, лъснала по тялото му, е негова. Заизмъква намръщено стрелите. Потече още кръв, най-много от дясното бедро и от двете рани в гърдите му. Дългата стрела в гърба му се беше забила дълбоко. Опита се да изтръгне и нея, но смалко не припадна от болка. Счупи я точно зад железния връх и дори само от това усилие се изпути. Викове го предупредиха, че преследвачите му го наближават. Карса стисна здраво веригите и се закатери. При всяко повдигане на лявата ръка ужасна болка пронизваше гърба му но захапката беше премазан с плоското на мотика с удар отзад удар на страхливец. И само това беше важно. Покатери се на прашните дъски, запристъпва безшумно навътре и извади меча. Чу отдолу накъсано хрипливо дишане. Тих ленч, глас, който се молеше на каквито там богове, почиташе детето от равнината. Карса застъпва предпазливо към зейналата между дъските дубка, стигна до ръба и погледна долу. Глупакът беше точно под него, присвит, разтреперан, стискаше му тиката и не откъсваше очи от залостената врата. Беше се попикал от страх. Карса насочи меча, свърха надолу и скочи. Мечът прониза темето, острието се вряза през кост и мозък. Штом цялата тежест на карса се срина върху пода на склада. Последва трясък на потрошено дърво и теблорът и жертвата му се срутиха надолу в някакво мазе. Изтрещяха с чупани дъски. Мазето беше дълбоко, почти колкото ръста на карса и вонеше на осолена риба. Но беше празно. Зашеметен от падането, Карса затърси с ръка мече си, ала не го намери вдигна глава и видя, че нещо стърчи от гърдите му червен връх на греда. Изумен разбра, че се е приковал сам. Ръката му продължаваше да шари за меча, но напипваше само парчета дърво и рибешки люспи, хлъзгави от солта и лепнещи по пръстите му. Чу горе тропот на бутуши, примига, погледна и в полезрението му бавно изплува кръг от лица с шлемове. После се появи лицето на още едно дете без шлем, с племенна татуировка на челото и със странно съчувствена физиономия. Дълъг разговор, нажежени от гняв гласове, после татуираното дете махна с ръка и всички се смълчаха. Мъжът заговори на сунитския диалект на Теблор. Войн, ако ще мреш там долу, изтрай малко поне. Карса отново се опита да се надигне, но дървото го държеше здраво. Зъбите му се оголиха в гримаса как се казваш, Теблор? Попита детето. Карса Орлонг, внук на Палк. Палк. Уридът, дето ни е навестил преди няколко века, за да избие пълчище дечица. Мъжът кимна сериозно и го прекъсна. Деца. Да, логично е вашият вид да ни нарича така. Но Палк не е убил никого. Поне в началото. Слязал от прохода ни жив, ни мъртъв от глад и треска. Първите фермери, заселили се тук, го прибрали, хранили го и го гледали, докато не се възстановил. Чак тогава ги избил всички и избягал. Е, не всичките. Едно момиче се спасило, избягало по южния бряг на Езерото до Орбс и казало за него на тамошните заселници, казало им всичко, което трябвало да знаят за расата ви. След това, разбира се, сунитските робини казаха много повече. Ти си Урит. Не сме стигнали още до вашето племе, няма ловци на плячка в земите ви, но ще има. След век бих се обзаложил че в твърдините на Ледеронското плато няма да има повече теблори. Единствените теблори ще са окованите в вериги. Да теглят мрежите на рибарските ни лодки, както правят сега сунидите. Кажи ми, Карса, позна ли ме? Ти си оня, дето ни избяга над прохода. Дето закъсня да предупреди децата, своите съплеменици. Чиято уста, вече знам, е пълна с лъжи. Тънкото ти гласче оскърбява речта на теблор. Дразни ушите ми. Мъжът се усмихна. Много лошо. Все едно, ще трябва да премислиш. Защото аз съм всичко, което стои между твоя живот и смъртта ти. Стига да не издъхнеш от раните си преди това. Разбира се, вие, теблорите. Сте необичайно издръжливи, както току-що бе напомнено на спътниците ми за тяхна почуда. Не виждам кръв да блика от устата ти, което е добър знак. А най-удивителното е, че имате по четири бели дроба, докато ние само по два. Появи се друг мъж и заговори високо. Татуираният само свира мене и извика. Карса Орлонг. Сега при тебе ще слязат войници, за да вържат въжета за ръцете и краката ти и да те вдигнат. Изглежда, си съсипал и на тукашния управител, което до някъде е понамалило гнева тук горе, защото не го обичат много. Бих ти предложил, ако искаш да живееш, да не се съпротивляваш на... А... поизнервените доброволци на нашия главата. Четирима войници бавно се спуснаха по въжетата. Карса не направи никакво усилие да им се възпротиви, докато стягаха грубо китките и глезените му истината беше, че не можеше. Войниците бързо се покатериха, след това въжетата се изпънаха и дръпнаха Карса. Градата бавно излезе от гърдите му. Беше го пронизала високо, малко над дясната плешка, през мускулите и беше излязла под ключицата. Болката беше ужасна. Някой му биеше шамари, за да го събуди. Карса отвори очи. Лежеше на пода на склада и от всякъде го бяха обкръжили лица. Всички като че ли му говореха едновременно на своята тънка писклива реч и макар да не можеше да разбере думите им, в тона се долавяше сурова омраза и Карса разбра, че го проклинат в името на десетките богове на равнината, на духовете и на гниещите им в земята пред си. Тази мисъл го зарадва и той се усмихна. Татуираният равнинец, чиято ръка го беше събудила, се наведе и възкликна. Дъх на гуглата. Всички ли уриди са като тебе? Или си този, за когото говорят жреците ни? Този, който се прокрадва в сънищата им като рицаря на самата гугла. Е, добре. Все едно е, предполагам, защото страховете им, изглежда, са били без основани. Погледни се. Положив с цяло селище, жадно да види теб и приятелят ти живи от рани заради вас няма и едно семейство, което да не е в траур. Ще сграбчиш света за гърлото, едва ли. Късметът на опона ще ти е нужен дори само за да преживееш този час. Острието на стрелата се беше забило още по-дълбоко в гърба на Карса, беше се вкопало в коста на рамото му. По дъските под него течеше кръв. Появи се още един равнинец, висок за расата си, мършев и със свире по лице. Дрехите му бяха лъскави тъмно сини и обшити с златни нишки на заплетени шарки. Пазачът на Карса му говори дълго, въпреки че самият мъж не казваше нищо – нито пък се промени изражението му. Когато пазачът млъкна, високият кимна, махна с ръка и се обърна. Пазачът отново погледна Карса. Това беше господарят Силгар, за когото работя. Обеден е, че ще преживееш раните си, Карса Орлонг, и за това ти е приготвил. Нещо като урок. Изправи се и каза нещо на войниците. Последва кратък спор, завършил с безразлично свиване на рамене. Отново хванаха карса по двама равнинци на всеки крайник, напънаха се и го понесоха към вратите на склада. Кръвта, капеща от раните му, намаля, болката се върна, надделяла изтощението, затъпило ума му. Карса се вторачи в синьото небе. Войниците го носеха по улицата. Тълпата крещеше. Подпряха го на колелото на един фургон и Карса видя пред себе си Байрут Гилд. Бяха го вързали за още по-голямо колело, подпряно на няколко дебели стълба. Плещестият войн беше неузнаваем. Бяха забили копие в устата му, стърчеше малко под лявото му ухо, долната му челюст беше потрушена и костала щеше червена между раздраната плът. От тялото му стърчаха железни стрели. Но очите му бяха живи и срещнаха очите на Карса. Улицата беше пълна с хора, войнишкият кордон едва ги издържаше. Гневни викове и проклятия изпълваха въздуха, накъсвани от скръбен вой и плач. Пазачът дойде пак, с насмешливо умислено лице. После почна. Другарят ти нищо няма да ни каже за Урит. Искаме да научим броя на вашите войни, броя и разположението на селата ви. Бихме искали да научим повече и за Фалит, за които разправят, че не ви отстъпвали по жестокост. Но той не казва нищо. Карса се озъби. Аз, Карса Орлонг, ви каня да пратите хиляда свои войни на война през уредите. Никой не ще се върне, а трофеите ще останат при нас. Две хиляди пратете. Все едно. Мъжът се усмихна значи ще отговориш на въпросите ни, Карса Орлонг. Ще отговоря, защото думите няма да ви донесат нищо. Чудесно! Мъжът махна с ръка и един равнинец пристъпи към Байрот Гилд и извади меча си. Байрот се изсмя с презрение на Карса и зръмжа с разпраното си гърло, но Карса все пак разбра думите. Води ме, главатарю. Мечът и свистя. Швирна кръв и главата на плещестия воин падна с тежък тътен в калта. Селяците изреваха ликуващо. Пазачът пак се приближи до Карса. Радвам се да чуя, че ще ни сътрудничиш. Така ще откупиш живота си. Господарят Силгар ще те прибере в робското си стадо, след като ни кажеш всичко, което знаеш. Ала не си мисли, че ще идеш при сунидите на езерото. Боя се, че за теб няма да има тегляне на мрежи, Карса Орлонг. Появи се воин с тежка метална броня, и той се обърна. А ето го има лазанския капитан. Лошка смет, Карса Орлонг, че часът на атаката ти съвпадна с пристигането на Малазанска рота на път за Бетрис. Е Стига капитанът да няма възражение дали да не започнем разпита. Двата изкупа за робските ями бяха под пода на един голям склад близо до езерото, с достъп през дървен капак и оцапано с нечистоти и стълбище. В единия за сега имаше неколци на равнинци, оковани с тежки вериги за градата, минаваща по цялата дължина на изкупа, но още пранги очакваха завръщането на сунидите, влекачи на мрежи. В другия изкуп бяха болните и умиращите равнинци, оплескани в собствените си нечистотии. Едни стенеха, други седяха смълчани и неподвижни. След като Карса описа урит и земите на племето си, го довлякоха тук и го оковаха във втория изкуп. Страните му бяха полегати от отъпка на мокра глина. Градата минаваше по тясното плоско дъно, полузаровена в мръсотия и кръв отведоха го в другия край, по-далече от останалите роби и оковаха китките му с железни пранги. За всички други стигаше и една. След това го оставиха сам. Налетяха рояци мухи. Той легна на една страна и опря гръб в глината. Раната, в която беше останал железният връх на стрелата, заплашваше да се затвори, а той не биваше да го позволи стисна очи и започна да се съсредоточава, докато не започна да усеща всеки мускул, срязан, раздран и гноясващ, здраво стегнат около железния връх. После започна да раздвижва мускулите леки свивания и отпускания, за да провери положението на върха на стрелата, като се мъчеше да надвие пулсиращата болка от всяко стягане. След малко спря, остави тялото си да се отпусне и вдиша дълбоко няколко пъти, за да се съвземе. Желязното острие лежеше почти плоско върху лопатката. Върхът му беше изровил жлеб в кокала. Имаше и зъбци, огънати и закривени. Оставаше ли това нещо в плата си, лявата му ръка щеше да изсъхне. Трябваше да го извади. Започна да се съсредоточава отново. Раздрани мускули и тъкан, пътека навътре в разкъсаната плът стегна мускули и от гърлото му се изтръгна хриплив рев. Кръвта бликна отново и го прониза безмилостната болка. Мускулите му се загърчиха на вълна, върхът на стрелата изкочи и се хлъзна по глината в канала. Карса се разтрепери. Кръвта потекла по гърба му, намаля, после спря. Водиме, главатарю. Байрод Гилд бе превърнал тези думи в проклятие с жест и мисъл непонятни за Карса. А и безмислено беше умрял Байрод Гилд. Каквото и да направиха равнинците, не можеха да застрашат Урид, защото Уридите не бяха суниди. Байрод беше предал своя шанс да отмъсти толкова объркващ жест за Карса, че го беше стъписал. Никога нямаше да забрави свирепия и изпълнен с гняв поглед на Байрот, прикован в него миг преди мечът да извисти към врата му. Нищо не бе казал на равнинците Байрот, ала това предизвикателство беше безсмислено. Не, имаше смисъл. Защото Байрот реши да ме изостави. Потръпна. Нима моите братя ме предадоха, урогал? на делам торт, смъртта на Байрод Гилд, все така ли ще се сблъсквам с измяната? А уридите, които чакат за връщането ми, дали и те ще откажат да ме последват, когато обявя война на народа от равнините? Сигурно да, в началото. Не, щеше да има спорове, мнение, а стареите, насядали край лагерните огньове, щяха да разбутват жаравата с полуислели главни и да клатят глави докато не дойдеше веста за настъпващите пълчища на равнинците. И тогава няма да имат избор. Нима ще побегнем да се скрием в скута на фалидите? Не. Няма да има друг избор, освен бой, и те ще дойдат при мен, Карсо Орлонг, за да ги поведа. Тази мисъл го успокои. Той бавно се надигна и примига. Около лицето му забръмчаха мухи. Трябваха му няколко мигаровене в лепкавата мръсотия, докато намери върха на стрелата. После се наведе над тежката града, за да огледа веригите. Бяха две, една за ръцете и една за краката, и двете стегнати за дълги железни пръчки, набити през ствола и заклепани в другия край. Брънките бяха големи и здрави, изковани да издържат теблорска сила. Но дървото беше започнало да гние. Свърха на стрелата Карса започна да чегърта омекналото от мръсната вода дърво. Байрот го беше предал, беше предал уридите. Никаква храброст нямаше в това негово последно предизвикателство. Всъщност точно обратното. Бяха открили врагове на Теблор. Ловци, събиращи теблорски трофей. Тези истини трябваше да се чуят от войните на всички племена и да отнесе тези истини на народа си беше единствената задача на Карса. Не беше сунит, както скоро щяха да разберат дребосъците от равнините. Гнилото беше плъзнало нагоре по дупката. Карса го изчегърта, докъдето можеше да стигне върхът на стрелата. След това се премести на втората пръчка тази на краката му. Не можеше да се разбере дали отвън е ден или нощ. Понякога по талпите над главата му се чуваше тропот на тежки бутуши, но твърде случайно, за да пресметне по тях изтичането на времето. Кар се стържеше неуморно, заслушан в кашлянето и стоновете на равнинците, оковани за градата. Не можеше да си представи какво бяха направили тези нещастни деца, че да си докарат такова наказание от своите ближни. Прокуждането беше най-жестоката присъда, налагана от теблор на онези от племето, чието преднамерени действия застрашаваха живота на селото от невнимание добрато убийство. Прокуждането обикновено водеше до смърт, но тя идеше от духовния глад на наказание. Изтезанието не беше в нрава на теблор, нито дългото затворничество. Разбира се, може би тези равнинци боледуваха, защото душите им умираха. В легендите се срещаха откази, намекващи, че теблор някога са имали роби думата. Понятието му беше познато. Притежанието на чужд живот, за да правиш с него каквото пожелаеш. Нищо не оставаше за роба, освен да умре от глад. Карса нямаше намерение да умира от глад. Сянката на урогал закриляше духа му. Напъха върха на стрелата в колана си опря крака в градата от двете страни на пръчката и натисна. Варигата се изопна и долният и край влезе в дървото с пръщене. Прангите се впиха в увитите му с кожа глезени. Карса напъна още по-силно. Чу се силен покот, после пръчката се заклещи. Карса бавно се отпусна, изрита я и тя се охлаби. Той си почина няколко мига и започна отново. Отгоре отново се чу тропот на бутуши и капакът се вдигна. Светлина на фенер и Карса видя безимения си пазач. Още ли дишаш, Урит? Подвикна той. Ела ми по-близо израмжа, предизвикателно Карса, да ти покажа колко съм отпаднал. Равнинецът се засмя. Господарят Силгар май позна. Като гледам, ще ни трябват доста усилия, докато сломим духа ти. Спря на средата на стълбите. Твоите сунитски приятелчета ще се върнат след ден-два. Нямам приятели, които приемат робския живот. Странно, след като ти самият явно го приемаш. Иначе вече щеше да си успял да се самоубиеш. Смяташ, че съм роб, защото съм във веригили тогава мила ела по-близо. Дете. Дете, да. Опорици в това свое пренебрежение. Нищо, че ние, децата, те държим в ръцете си. Е, все едно. Веригите са само началото. Карса Орлонг. Ти наистина ще бъдеш сломен, и ако те бяха пленили ловците на плячка горе на платото, докато те докарат в това селище, Нищо нямаше да е останало от теблорската ти гордост, да не говорим за язвителността ти. Сунидите ще те почитат, Карса Орлонг, за това, че изби цял лагер ловци на роби. Как ти е името? Попита Карса. Защо? Урицкият воин се усмихна в тъмното. Все още се страхуваш от мен. Едва ли? Но Карса долови напрежение в гласа му и усмивката му се разшири. Кажи ми името си тогава. Дамиск. Казвам се Дамиск. Бях съгледвач по време на Малазанското нашествие. Нашествие. Значи сте загубили. Чи дух е сломен тогава, моят или твоят, Дамиск. Когато нападнах отряда ви горе, ти избяга. Остави онези, които те бяха наели на съдбата им. Избяга като страхливец. И точно за това си тук сега. Защото съм окован и не мога да те хвана. Душъл си не за да ми разправяш глупости, а защото не си могъл да устоиш. Търсиш наслада в злорадството, ала отвътре те гложди и не можеш да намериш удовлетворение. Ала и двамата го знаем. Ще дойдеш пак, и пак. Ще посъветвам господаря си да те даде на оцелелите ловци на Роби Каза Прегракнало Дамиск. Да правят с теб каквото щат. И ще гледам. Разбира се, че ще гледаш, Дамиск. Дамиск тръгна нагоре по стъпалата, светлината на фенера се разлюля бясно. Карса се изсмя. Миг след това капакът изтрещя и се възцари тъмнина. Теблорският воин помълча, после опря отново стъпала в градата. От другия край на изкопа се чу немощен глас. Великане! Речта беше сунитска. Гласът детски. Нямам приказка с теб, равнинецо изръмжа Карса. Не ти искам приказки усещам, че се трудиш над това проклето от гуглата дърво. Ще успееш ли? Нищо не правя. Е, добре. Значи просто си въобразявам. Ние тук издъхваме, последните сме. Умираме по най-ужасен, недостоен начин. Сигурно сте направили голямо зло. Смехът, който се чу, беше хриплив и накъсан от кашлица. И още как, великане! И още как! Ние сме тези, които не приеха малазанската власт, задържахме си оръжията и се изпокрихме в хълмовете и горите. Набези, засади, търсихме си белята. Много беше забавно, докато не ни спипаха кучите му синове. Непредпазлив си бил. Само трима и няколкото ви проклети кучета да нападнете цяло градче. И ти наричаш мен непредпазлив? Хеме, май и двамата сме били непредпазливи, щом сме тук. Карса се намръщи, осъзнал истината в думите му. Какво искаш, равнинецо? Силата ти, великане. Останахме само четирима живи, макар че само аз съм в съзнание и със здрав разсъдък, общо взето. Поне достатъчно здрав, за да осъзнавам позорната си съдба. Много говориш. Няма да е за дълго, уверявам те. Можеш ли да повдигнеш тази града, великане? Или да я преобърнеш няколко пъти? Карса помълча, после попита. Защо, за да скъсиш варигите. Защо? Завъртия тая проклета града, великане. За да се увият нашите вариги няколко пъти. Тъй, че с последното завъртане да ни затиснеш тука, нещастните глупци. Да се удавим. Искаш да те убия. Бързо схващаш, великане. Още души да се струпат на сянката ти. Така вижда нещата вашият вид, нали? Убий ме и ще крача с чест в твоята сянка. Не си падам по милостта, равнинецо. А за трофей какво ще кажеш? Не мога да стигна до вас, за да взема трофей. Добре ли виждаш в тая тъмница? Чувал съм, че те блор. Виждам, достатъчно, за да знам, че ръката ти е свита в юмрук. Какво държиш? Зъб. Преди малко падна. Третият, откакто съм окован тука. Хвърли ми го. Ще опитам. Боя се, че е малко. Позахабен. Готов ли си? Хвърляй. Мъжът замахна. Забът изхвърча високо и настрани, но Карса бързо вдигна ръка, варигата му издранча и го сграбчи във въздуха. Вдигна го към очите си, огледа го и сумтя. Изгнило е. Е, нали за това падна? Помисли си и за друго. Ако вкараш още вода в дървото, то ще омекне още повече. Не, че се каниш да правиш нещо, нали? Карса кимна и каза Харесваш ми, равнинецо. Добре. А сега ме удави. Готово. Карса се смъкна надолу и мръсната тиня го покри до коленете. Раните поглезените му пареха. Видях как те свалиха, велика не каза мъжът, никой от сунидите не е толкова голям като тебе. Сонидите са най-дребните сред теблор. Сигурно ще да от кръв на равнинци в жилите им. Наистина са паднали много. Кар пъхна ръце под градата. Имаш благодарностите ми, Теблор. Карса се напъна, после пусна дънера и каза задъхано. Няма да стане бързо, равнинецо. Съжалявам. Разбирам. Карай полека. Билтар без друго вече се хлъзна отдолу, а Алрут май ще потъне следващия път. Добре се справиш. Кар се надигна отново градата и я превъртя на половина. От другия край се чу плясък и гаргорене. После задъхано дишане. Още малко. Теблор. Аз съм последният. Още веднъж и ще се превъртя отдолу, че да ме затисне. Тогава ще си смазан, а не отдавен. В тази тиня и говна. Не се безпокой, Теблор. Поне няма да ме заболи много. Лъжеш. И какво? Не са важни средствата, а резултатът. Всичко е важно, отвърна Карса и се приготви за ново усилие. Този път ще го завъртя до край, равнинецо. Ще е по-лесно сега, варигите ми са скъсени. Готов ли си? Един момент изломоти мъжът. Карса надигна градата и изпъшка от огромната тежест. Май си промених жела. Аз не. Карса превъртя гредата. И я пусна. От към другия край се чуха дивашки плясъци, издранчаха вериги, после се разнесе паническо кашляне. Изумен, Карса вдигна глава. Едно оплескано в кафява мръсотия дете пляскаше с ръце, плюеше и риташе в тинята. Карса бавно се отпусна и изчака човекът да се съвземе. Няколко мига чуваше само тежко, задъхано дишане. Успя да се изхлузиш отдолу и после навън. Впечатлен съм равнинецо. Изглежда не си страхливец в края на крайщата. Не вярвах, че се срещат такива сред децата. Самият кораж изхриптя мъжът. Това съм аз. Чий беше забът на Алрут. И стига вече въртене, моля. Съжалявам, равнинецо. Но трябва да го превъртя обратно, както си беше. Проклета да е мрачната ти логика, Теблор. Как те викат? Торвалтном. Макар, че на малазанските ми врагове съм известен като Ашика. И как си научил суницката реч? Всъщност тя е древният език на търговците. Преди да се появят ловци на плячка е имало натийски търговци: взаимно изгодна размяна между тях и сунидите. Истината е, че вашият език е близък до натийския. Войниците ломотеха безсмислици. Естествено, те са войници. Замълча Добре Добре, такъв хумор е непонятен за теб. Така де. Ония май бяха малазанци. Реших, че малазанците са ми врагове. Значи вече имаме нещо общо, Теблор. Нищо общо нямаме освен тази града, равнинецо. Както кажеш. Макар, че се чувствам задължен да те поправя в едно. Колкото и да заслужават омраза малазанците, натийците напоследък не са по-добри. Нямаш съюзници при равнинците, Теблор, бъди сигурен в това. Ти натиец ли си? Не. Аз съм Дару. От един град, далече на юг. Домът Ном е огромен и някои фамилии от него може да се нарекат почти богати. Имаме си дори един Ном в съвета в Даруджистан. Така и не съм се срещал с него. Уви, имотите на моята фамилия са по-скромни. По Оттам и дългите ми пътувания и нечестивите ми деяния. Много говориш, торва отном. Вече съм готов отново да завъртя тази града. Проклятие! Надявах се да си забравил. Желязната пръчка се беше измъкнала до средата на градата, но заклепаната глава още я държеше. Карса не можеше да надвие болката и да накара краката си да спрат да треперят, колкото и да удължаваше паузите за отдих. По-големите рани по гърдите и гърба му отново се бяха отворили и струйките кръв се смесваха с щипещата пот, просмукала кожените му дрехи. Глезените му бяха изподрани. Торвалд се беше отпуснал изтощен и стенеше тихо в съня си. Карса се напъна за поредното си усилие. След малко, докато уридът лежеше отпуснат на глинената стена, отгоре се чу тропот на бутуши. Прекосиха най-напред в едната посока, после обратно и заглъхнаха. Карса се надигна отново и рязко завъртя глава. Отдъхни си още, Теблор. Няма време за това, Торвалд Ном. А, има то, Робовладелецът, чиято собственост си сега, ще поизчака, за да може керванът му да тръгне с ротата малазански войници. Чак до Малибрич поне. Много разбойнически банди вилнеят от Лесафул и Елумарк, заради което изпитвам известна лична гордост. Нали точно аз обединих тази пъстра ган от планинци и резачи на гърла? Щяха даже да дойдат и да ме спасят, ако не бяха малазанците ще го убия този робовладелец из ръмжа Карса. Ти с него внимавай, великане. Силгар не е никак приятен, а й е свикнал да се разправя с войни като тебе. Аз съм урит, не съм сунит. Все го повтаряш това и не се съмнявам, че си по-зъл и със сигурност си по -едър. Казах само да внимаваш с Силгар. Карса отново се надигна над градата. Имаш предостатъчно време, Теблор. Няма смисъл да се освободиш, ако няма да можеш да ходиш. Не за първи път ме оковават и ти го казвам от опит: Не бързай. Полека и ще се появи възможност, стига да не отпаднеш и да умреш преди това. Или да се удавиш. Разбрах те. И да, разбирам какво имаше предвид когато спомена за коража. Признавам, че бях изпаднал в отчаяние. Знаеш ли от колко време си окован тук? Ами, по земята още имаше сняг и ледът на езерото едва се беше пропукал. Карса бавно погледна към едва видимия в сумрака мъж. Торвалт Ном, дори един равнинец, не бива да бъде осъждан на такава Орис. Мъжът се изсмя рипливо. И вие наричате нас деца, вие, теблорите, колите хората като палачи, но при моя вид екзекуцията е акт на милост. За един обикновен кучи син дългото изтезание е много по-вероятно. Натийците са превърнали нанасянето на страдание в изкуство сигурно заради дългите им зими или нещо такова. Все едно, ако Силгар не беше настоял да те вземе и малазанските войници не бяха в градчето, сега местните щяха да те дерат ивица по ивица щяха да те заключат в някой кафес и да те оставят да се изцериш. Знаят, че вашият вид е неуязвим на възпаление, а това значи, че могат да те накарат да страдаш много, много дълго. А в момента тук има много озверели хора. Карса отново започна да дърпа желязото. Прекъснаха го гласове отгоре, после тежко тропане, като от много боси крака. След малко звукът се смеси с дранчене на вериги, Влачещи се по пода на склада. Карса отново се свлече до стената на изкупа. Капакът се отвори. Едно дете отпред, с фенер в ръката, а след него суниди, облечени само в грубо таканика сиризи. ризи. Заслизаха бавно, левите им глезени бяха оковани в общ синджир. Равнинецът тръгна по пътеката. Сунидите, всичко 11 на брой, шестима мъже и пет жени, се затътриха след него. Бяха навели глави. Никой нямаше да срещне коравия, студен поглед на Карса. По жест на детето, което спря на четири крачки от мястото на Карса, сонидите се обърнаха и се спуснаха в своя изкуп. Бяха се появили още трима равнинци и слязоха след тях, за да стегнат прангите на другия глезен на теблорите. Никаква съпротива от страна на сунидите. След няколко мига равнинците тръгнаха към стъпалата. Пантите изкърцаха, капакът се затръшна и в тъмното се посипа прах. Значи е вярно. Урид прошепна някой. Гласът на Теблор ли беше това? Израмжа Карса. Не, не може да бъде. Теблорите не стават роби. Един теблор по-скоро ще умре, но не ще коленичи пред равнинец. Урит Във вериги. Също като нас. Като сонидите, позволили сте на тези мръсни деца да ви приближат и да стегнат пранги на краката ви. Не! Аз съм пленник, но никакви окови не ще ме задържат за дълго. На сонидите трябва да се напомни какво е да си теблор. От към сонидите се чу нов глас, този път на жена. Видяхме мъртвите, наредени на земята, пред стана на ловците. Видяхме колите, пълни с мъртви малазанци. Селените виеха от скръп. Но разправят, че сте били само трима. Не, не трима. Спътникът ни Дълъм Торт беше ранен в главата и изгубил мъси. тичеше с псетата ако умът му си беше цял с кръвния меч в ръцете. Сонидите замърмориха с благоговение. Кръвен меч. Карса се наваси. Що за лудост е това? Нима сонидите са забравили всички стари нрави на Теблор, жената въздъхна. Забравили. Да, много отдавна. Децата ни се измъкваха в нощта, за да заскитат надолу, в низините, жадни за проклетите пари на равнинците, къщетата метал, покрай които сякаш се върти целият живот. Жестоко бяха използвани тези наши деца някои дори се връщаха в долините ни като съгледвачи на ловците. Тайните дъбрави с кръвно дърво бяха изгорени, конете ни избити. Предадени бяхме от собствените си деца, урите. Това прекърши сунидите. Трябвало е да избиете децата си, каза Карса: Много меки са били сърцата на вашите войни. Кръвната връзка се скъсва, щом е извършена измяна. Вашите деца са престанали да бъдат суниди. Ще ги избия до крак, заради вас. Ще ти е трудно да ги намериш, Урит. Пръснали са се, много от тях са изгинали, мнозина са продадени в робство за да изплатят дълговете си. А някои са заминали надалече, в големите градове на Натилок и Дженабарис. Няма го вече племето ни. Първият Сунит, който бе проговорил, добави: Пък и ти си фокови, Урит. Собственост си вече на господаря Силгар, а от него нито един роб не е могъл да избяга. Никого повече няма да убиеш. И ще те принудят да паднеш на колене, като нас. Празни са думите ти. Карса отново се изправи, сграбчи синджирите и ги уви около китките си. След което се изпъна назад. Издуха се мускулите му, краката натиснаха градата, гърбът му се изправи. Чу се стържене, скърцане, след това е изведнъж силен пукот. Карса политна назад и се блъсна в глинения склон: варигите дрънчаха около него. Примигна да махне пота от очите си и се взря в градата. Беше се разцепила по цялата си дължина. От другата страна се чутих съсък и подрънкване на освободени вариги. Гуглата да ме вземе дано, Карса Орлонг прошепна Торвалд не понасяш обидите, а... Макар китките и глезените на Карса вече да не бяха вързани за градата, все още бяха приковани за железните пръчки. Войнат ги смъкна от ожулените си до кръв ръце и вдигна един от клиновете. Опря синджира на глезена до дървото, напъха острия край на дебелата пръчка в една от брънките и напъна с две ръце. Какво стана? Попита един сунит какъв беше този звук. Волята на Ури да се прекърши обади се първият проговорил. Торвалд се изкикоти хладно. Боя се, че си докара беля на главата. Ганал. Какво искаш да кажеш, Ном? Брънката изпращя, металното парче и въздуха и тупна в глинената стена. се измъкна синджира от прангата на глезена си и се захвана да скъса другия, който стягаше китките му. Още едно изпукване. Освободи и ръцете си. Какво става? Трето изпукване, щом измъкна синджира от клина. Карса се изкатери от изкупа и изръмжа. Къде е този ганал? Сунидите, налягали в другия изкуп, се присвиха боязливо всички освен един. Аз съм ганал отвърна единственият, който не беше трепнал. Не е прекършена воля, явно. Е, добре, войне. Убий ме за това, че се усъмних в теб. Ще го направя. Карса закрачи между двата рова, стиснал железния клин. Ако го направиш, Другите сигурно ще се развикат заговори при Пряно Торвалд. Карса се поколеба. Ганал се усмихна. Ако ме пощадиш, няма да се вдигне тревога, Урит. Нощ е, една камбана има още доръсъмване. Ще можеш да избягаш. А за това, че сте мълчали, ще ви накажат, рече Карса. Няма. Всички сме спали. Жената заговори. Доведи уридите цялото ви воинство. Като избиете всички в това село, ще е в правото ви да съдите нас, сунидите. Карса се поколеба за Мики и Кимна. Ганал, давам ти още от този окаян живот. Но знай, че ще се върна и ще те помня. Не се съмнявам, Урид отвърна Ганал. Вече не. Карса заговори Торвалд. Може да съм равнинец и прочие. Ще те освободя, дете те отвърна уридът и обърна гръб на изкупа на сунидите. Смъкна се долу до дребния мъж и го огледа. Много си мършав, за да вървиш. Не можеш да тичеш. Още ли искаш да те освободя? Мършав ли? Не съм изгубил силите си. Карса Орлонг. Мога да тичам. Жалко прозвуча преди малко за. Съчувствие. Потърси съчувствие от един урит. Кокалестите рамене на дребосъка се свиха равнодушно. Струваше си да се опита. Карса се напъна иска с инжира. Торвалт издърпа ръцете си. Беру те благослови, Монко. Боговете на равнинците си ги държи за себе си. Разбира се, моите извинения. Както кажеш. Торвалд изпълзя по склона и спря на пътеката. А капакът Карса Орлонг. Какво капакът? Израмжа Карса и тръгна напред. Докато го подминаваше, Торвалд се поклони ниско и размаха костеливата си ръка в пищен жест. Само след теб, разбира се. Води. Карса спря на първото стъпало, и изгледа детето през рамо и избоботи. Аз съм боен главатар. Искаш ли да те водя, равнинецо? Ганал подвикна от другия изкуп. Внимавай с отговора, Дару. При теблорите няма празни думи. А, Хеме, това беше само учтивост. Да тръгне пред мен по стъпалата Карса продължи нагоре. Спря под капака и огледа ръбовете му. Помнеше, че отгоре има железен лост, който се пъхаше в скоби на съседните дъски. Заби клина в основата на едната скоба, натика го нагоре колкото можа и напрегна цялата си сила. Дървото изпращя и капакът леко подскочи. Карса подпря отдолу с рамене и го надигна. Пантите изкърцаха. Войнат замръзна. Изчака, след което продължи този път по-бавно. Штом главата му се показа над отвора видя смътна светлина от фенер в другия край на склада и насядалите около малка кръгла маса трима равнинци. Не бяха войници, кар се ги беше видял с рубовладелеца, Силгар. От масата се чуваше приглушено тропане на зарове. Това, че равнинците не бяха чули изкърцването на пантите, очуди Карса. Но после ушите му доловиха нов звук, хора от скърцания и пукот, и воя на вятъра отвън беше се надигнала буря и дъждът пердашеше по северната стена на склада. Благодаря ти, урогал прошепна Карса. А сега гледай. Като придържаше капака с една ръка, войнат бавно се измъкна, изчака Торвалд и после бавно смъкна капака и го намести. Махна на Торвалд да остане на място и той кимна да го увери, че е разбрал. Карса внимателно премести желязната пръчка от лявата си ръка в дясната и запълзя напред. Само един от тримата пазачи, може би го видя с крайчеца на окото си, но беше насочил цялото си внимание към заровете, които тъкмо се търкаляха на масата пред него. Другите двама бяха с гръб. Карса стигна на три крачки от тях и безшумно се надигна. Хвърли се напред. Желязото изсвистя водоравно и се натресе в първата глава без шлем. После във втората. Третият пазач зяпна стъписан. Карса довърши замаха си, лявата му ръка сграбчи окървавения край на дългия клин и го заби в гърлото на равнинеца. Мъжът изхвърча от стола си, блъсна се във вратата на склада и рухна. Карса остави желязото на масата, наведе се над една от жертвите и започна да сваля кола на суражието. Кошмарът на самата гугла измърмори Торвалд. Това си ти, Урит. Вземи си оръжие наредимо Карса и пристъпи до втория труп. Добре. Сега на къде ще бягаме, Карса? Те ще очакват да е на северозапад, откъдето дойдохте. Ще препуснат с все сила към подножието на Прохода. Имам приятели, Нямам намерение да бягам из рамжа главатарят, докато стягаше двата колана през рамото си. Прибраните в ножниците дълги мечове приличаха на детски играчки на широкия му гръб. Взе отново дългия железен клин и се обърна към зяпналия го Торвалд. Бягай при приятелите си, равнинецо. Тази нощ така ще ги объркам, че ще имаш достатъчно време да избягаш. Тази нощ Байрод Гилд и Делъм Торт ще бъдат отмъстени. Не очаквай аз да отмъстя за твоята смърт, Карса. Лудост е това, ти вече направи невъзможното. Бих те посъветвал да благодариш на богинята, че дръпна с теб и да си измъкваш, докато можеш. Това градче е пълно с войници. Забрави ли? Върви си по пътя, дете. Торвалд се поколеба, после вдигна ръце. Така да бъде. Благодаря ти за живота си, Карса. Родът Ном ще споменава името ти в молитвите си. Ще изчакам 50 удара на сърцето. Без повече думи, Торвал тръгна към вратата на склада. Главният лост не беше смъкнат в скобите. Вратата се задържаше хлабаво с малко резе. Той го дръпна избута настрани вратата, колкото да може да надникне и да огледа набързо. След това я е открехна още малко и се измъкна навън. Карса се вслуша в стъпките му шляпащите в кал боси крака, забързани наляво. Реши да не чака 50 удара на сърцето. Колкото и да задържаше бурята тъмнината, утрото скоро щеше да настъпи. Теблорът дръпна вратата още малко и пристъпи навън. Уличката беше по-тясна от главната, дърваните постройки от другата страна едва се виждаха зад плътната пелена на поройния дъжд. На двайсетина разтега, в дясно мъждукаше светлина прозорец на горния етаж на къща на ъгъла. Искаше си кръвния меч, ала представа нямаше къде ли може да е. Всъщност, всяко оръжие на Теблор щеше да свърши работа. А знаеше къде може да намери такова плъзна вратата зад себе си, обърна се надясно, притича до ъгъла на улицата и се запъти към езерния бряг. Вятърът навя дъжд в лицето му и отми спечената кръв и кал. Разкъсаната кожа на елека му заплющя, докато тичаше към бивака на ловците на плячка извън селото. Имаше оцелели. Досаден пропуск от негова страна, но Карса щеше да го поправи а в колибите на тези жестоки деца щеше да има теблорски трофей. Оръжие. Броня. Колибите на избитите вече бяха опоскани, вратите заеха отворени, навсякъде бяха разхвърлени буклуци. Погледът му се спря на една колиба с стени от плетена тръстика, тя явно все още бе обитавана. Запристъпва тихо към нея. Без да обръща внимание на малката врата, натисна стената с Рамо. Намазаната скал тръстика се срина навътре и карса се хвърли през отвора. От нара вляво се чу морене, спящият равнинец се надигна сепнат от постелята си. Железният клин и свистя и стените се опръскаха с кръв и парчета кости. Равнинецът се свлече на пода. Колибата беше пълна с уницки вещи, повечето безполезни, талисмани, колани и накити. Все пак намери два суницки ловни ножа в дървени кани, обшити селенова кожа и маниста. Малък колтар привлече вниманието му. Някакъв бок на дребосъците от равнината глинена статуетка на глиган, изправен на задните си крака. Теблорът го свали с юмрук на пръстения пот, затисна го с пета и го натруши. Излезе и се приближи до следващата обитава на колиба. Вятърът виеше от към езерото, белогриви вълни се разбиваха в каменистия бряг. Небето все още беше черно от облаци и дъждът не секваше. Колибите бяха всичко седем и в шестата, след като уби двамата мъже, гушнали се в постелята под кожата на сива мечка, намери стар сунитски кръвен меч и почти пълна броня, която, макар да беше изработена в непознат закарса стил, явно имаше теблорски происход ако се съдеше по големината и знаците, прогорени в дървените пластини. Едва след като си я е надяна, забеляза, че очуканото сиво дърво е кръвно избеляло след векове забрава. В седмата колиба намери малка стъкленица с кръвно масло, бавно свали бронята и на три лютия мехлем в прегладнялото дърво. С остатъка отоли жаждата и намече. А после целуна лъсналото острие да вкуси горчивото масло. Ефектът беше моментален. Сърцето му заблъска в гърдите, огън забушува в мускулите му, страст и ярост изпълниха ума му. Излезе навън и се взря към селището през червеникава мъгла. Въздухът вонеше на равнинци. Закрачи напред, макар да не усещаше вече краката си, с поглед, прикован в обкованата с бронз врата на голямата дървена къща а после вратата отхвърча навътре и Карса вече крачеше по ниския коридор. От горния етаж се разнесоха викове. След миг се озова на стълбишната площадка лице в лице с плещество пляшиво дете. Зад него се свиваше жена с посребряла коса, няколкото слуги зад тях вече бягаха кой на където види. Плешивото дете тък му беше смъкнало от стената меч, още не изваден от ножницата, отрупана с капоценни камъни. Очите му лъснаха от ужас, а неверието си остана замръзнало на лицето му, когато главата му се изтъркаля от раменете. И Карса се озова в последната стая на горния кат, сниши глава под ниския таван и прекрачи последния слуга. Къщата зад него беше притихнала. Отпред високо легло с балдахин, зад което се криеше млада жена. Теблорът пусна меча си. След миг вече я държеше пред себе си, стъпалата ритаха в коленете му. Той хвана главата в шепа и притисна лицето й в намазаната с кръвно масло броня. Тя се опита да се отскубне, после главата и рязко се дръпна назад и тя го погледна с подивели очи, карса се и смя и я хвърли на леглото. От устата й се изтръгнаха животински звуци, дългопръстите и длани се вкопчиха в гърба му, докато се качваше отгоре й. Жената впи ногти в гърба му и изви гръб в отчаяна, неотолима жажда. Беше изпаднала в несвяст, преди той да свърши, а когато Карса се отдръпна, между двамата имаше кръв. Знаеше, че ще живее. Кръвното масло не търпеше прекършена плът. Отново се озова навън под дъжда, стиснал меча с две ръце. Облаците на изток изсветляваха. Разумът му се замъгли, а когато отново се върна, се беше озовал в някакъв таван с прозорец в другия край, от който строеше ярка слънчева светлина. Стоеше на четири крака, целият плувнал в кръв, от едната му страна лежеше труп на дете, дебело, с взрени в тавана невиждащи очи. Тялото му се разтресе и дъхът му заизлиза на тежки хрипове, които глухо отекваха в тесния прашен таван чу някъде отвън и допълзя до кръглия прозорец с дебело стъкло. Долу беше главната улица и кар се разбра, че е близо до западната порта на крепостната стена. Видя конници, изкривени от стъклото малазански войници. Смаян видя как изведнъж подкараха към портата. Тропотът на конските копита бързо заглъхна. Войнат се надигна бавно, седна и отпусна гръб на стената. Отдолу не се чуваше никакъв звук. Знаеше, че в тази къща никой не е останал жив. Знаеше също, че е минал поне през десетина такива къщи, понякога през главната врата, по-често през задни вратички. И че онези къщи вече са също толкова тихи, като тази, в която се бе озовал. Бягството е разкрито. Но къде са ловците на плячка? Къде са хората, защо още ги няма из улиците, след като е почти пладне? Колко ли съм убил всъщност? Тихи стъпки се чуха отдолу на няколко души. Карса, чието сетива все още бяха свръхестествено изострени от кръвното масло, подуши въздуха, но миризмата им още не можеше да стигне до него. Все пак знаеше бяха ловци, не войници вдиша дълбоко, затъй дъх и кимна. Да, войните на робовладелеца смятат се за по-умни от малазанците. Искат да ме върнат на господаря си, остана неподвижен, знаеше много добре, че всяко преместване на тежеста му ще се чуе. Извърна бавно глава и погледна към капака на тавана. Беше затворен, не помнеше да го е правил, сигурно беше паднал сам от тежеста си. Но преди колко време? Погледът му пробяга към трупа на детето. Кръвта, седяща се от зейна литерани, беше гъста. Доста време трябваше да е минало. Чу как някой заговори и едва след мико съзна, че разбира речта. Камбана, сър. Може и повече. Къде ли ще да е балантис, търговецът? Жена му е тука, двете им деца. Четирима слуги. Имаше ли повече? Отново се раздвижиха. Проверете таванските. Където им спяха слугите? Съмнявам се, старият и дебел балантис, да е могъл да се качи по стълбата. Вижте, извика някой по-отблизо. Таванската стълба е спусната. Аха! Страхът му е дал криле, значи. Качи се горе да потвърдиш мрачните подробности. Астап. И побързай, трябва да огледаме следващата къща. Дъх на гуглата, Борук, за малко не се избълвах в предишната. Горе всичко е тихо. Не можем ли да си го оставим така? Кой знае, кучият син може да кълца следващото семейство точно в този момент. Кратка пауза, след което се чу. Добре. Да вървим. Този път мисля, че Силгар сбърка. Дирята на планетата на Урида води право към западната порта. Готов съм годишната си плата да заложа, че се е запътил към прохода на Талан. Тогава малазанците ще го догонят. Така е. Хайде. Карса чу как ловците се струпаха при вратата и излязоха. Остана неподвижен още десетина удара на сърцето. Хората на Силгар нямаше да намерят повече кланета на запад по улицата и това щеше да ги върне тук. Теблорът пристъпи до капака, отвори го и заслиза по оплесканите с кръв дървени стъпала. По дългия коридор се въргаляха трупове, вонеше на смърт. Бързо се приближи до задната врата. Дворът беше разкален, от едната страна бяха струпани каменни плочи за бъдеща настилка. Зад купчината се виждаше наскоро вдигнат каменен зид с водеста порта в средата. Небето бе покрито с разкъсани облаци, понесени от бързия вятър. Сенки и кръпки слънчева светлина пълзяха по земята наоколо не се виждаше никой. Карса бързо притича през двора и се наведе при сводестата врата. Видя черен, разоран от колелета път, успореден на главната улица, струпани отсечени храсти от другата страна и висока жълта трева. Зад тях се издигаха задните стени на къщи. Намираше се в западния край на грачето и ловците бяха тук. От това следваше, че ще е по-безопасно от източната страна. Същевременно, малазанските войници, изглежда, се бяха настанили там, но пак беше видял как поне 30 от тях излязоха през западната порта. Колко ли оставаха, Карса бе обявил малазанците за свой враг. Излезе на пътя и тръгна на изток. Затича бързо, ниско приведен, очите му оглеждаха пътя напред, търсеха прикритие. Очакваше всеки миг да се чуе викът, който да извести, че са го открили влезе в сянката на голяма къща, леко надвесена над уличката. След още няколко крачки щеше да стигне широката улица, водеща към езерния бряг. Да я прекуси незабелязано беше невъзможно. Ловците на Силгар все още бяха в града, а и неизвестен брой малазанци. Достатъчно ли бяха да го затруднят? Нямаше как да се разбере пет предпазливи крачки и стигна улицата. В другия край, при езерото, се беше струпала неголяма тълпа. От една къща изнасяха увити в зебло тела, а двама мъже се мъчиха да се отскубнат от една млада гола и оплискана с кръв жена. Тя съскаше и се опитваше да им издаря очите. Едва след миг Карса си спомни коя е. Кръвното масло още я гореше отвътре, и тълпата се беше отдръпнала оплашено, не откъсваха очи от гърчещото и се тяло. Бърз поглед през Рамо надясно. Никой. Кар се затича през улицата. Беше едва на крачка до уличката отсреща, когато чу дрезга вик, последван от оплашени крясъци. Войнат се закова на място, нагазил доглезените в лепкавата кал вдигна меча си и рязко извърна глава към тълпата. И видя само гърбове. Бягаха като оплашени сърни, зарязали увитите трупове. Младата жена бяха я пуснали рухна в калта, изкрещя и се вкопчи в глезена на един мъж. Той я повлече след себе си, но тежеста и го задържа и мъжът също се просна в калта. Жената изпълзя отгоре му и зарамжа. Карса затича в уличката. Някъде бясно заби камбана. Той продължи на изток, успоредно на главната улица, към каменната стена на дълга едноетажна сграда, с прозорци, покрити с тежки кепенци. Мярна трима малазански войници, с шлемове изпуснати забрала. Не обърнаха глави към него. Щом доближи края на уличката, затича по-бавно. Вече можеше да види повече от сградата. Изглеждаше някак по-различно от всички в селището, здраво градена, строга съвсем по вкуса на теблор. Карса спря, погледна надясно и се увери, че сградата пред него е с лице към главната улица, с площад като онзи при западната порта. Зад него вече се виждаше краят на градчето. Вляво и по-близо имаше стобор, конюшни и стопански пристройки. Погледът му се върна надясно и той се наведе да огледа още малко. От тримата малазанци нямаше и следа. Камбаната продължаваше да кънти някъде зад него, но иначе градчето бе странно затихнало, сякаш запустяло. Затича отново към стобора. Стигна, без някой да вдигне тревога, прескочи оградата и продължи по край каменната стена към входа. Бяха го оставили отворен. В предверието имаше куки, окачалки и лавици за оръжие, но оръжията ги нямаше. Прашният въздух тееше спомена за страх. Карса бавно пристъпи. Друга врата този път затворена. Ритник и вратата се срути навътре. Зад нея имаше голяма стая, среди нарове от двете страни. Празна. Щом ехото от потрошената врата заглъхна, Карса се наведе да мине, изправи се, огледа и подуши. Долови някакво присъствие, съвсем осезаемо и в същото време незримо. Пристъпи предпазливо напред. Слуша се за дишане, не чу нищо, пристъпи още напред. Клупът се спусна отгоре, над главата му и надолу, на раменете. Последва дивашки вик и примката се стегна около врата му докато Карса вдигаше меча си да среже въжето, зад него скочиха четирима души. Въжето рязко се опъна и го надигна от пода. Нещо отгоре изведнъж изпращя, последва рогътня. После гредата изпука и въжето около гърлото на Карса се отпусна. Без да може да си поеме дъх, той се завъртя бясно, мечът му посече водоравно. И свистя в празното. Малазанските войници се бяха хвърлили на пода. Карса смъкна клупа от врата си и скочи към най-близкия войник. Магията го удари отзад бясна вълна, която го погълна. Теблорът се олюля, изрева и се отърси от нея. Мечът му свистя. Малазанецът отскочи назад, но върхът на оръжието порази дясното му коляно и натруши коста. Мъжът изкрещя и рухна. Огнена плетеница се спусна върху карса, паяжина, натежала от неописуема болка и го свлече на колене. Той замахна да я посече, а ламечът му безпрян от бляскащите нишки. Паяжината започна да пулсира и да се стяга, като оживяла. Войнат се замята във все по-стягащата се плетеница от пламъци, но след няколко мига се отпусна безпомощен. Раненият войник продължаваше да крещи. После нечи и твърд глас изрева команда, и в стаята блесна зловеща светлина. Писъците спряха. Няколко души заобиколиха Карса, един се наведе над главата му. Тъмнокожо, нашарено с белези лице под плешивата на глава. Мъжът се усмихна и лъснаха две редици златни зъби. Отбираш натиски, както разбрах. Това е добре счупи му крака на нашия приятел, не вярвам да ти благодари. Все едно, това, че се набута в ръцете ни, поне ще отмени ареста, под който сме. Дай да го отрепям, Серж. Стига, Шарт. Бел, иди да намериш рубовладелеца. Кажи му, че сме хванали стоката му. Ще му го предадем, но не за нищо. А, и го направи кротко, не искам цялото село да се си изсипе тук с факли и търнокопи. Появи се друг войник и сержантът вдигна глава. Добра работа и брон. За малко да намокря гащите, корт отвърна и брон. Когато ай така отръска най-гадното, което си имах. Което само го доказва, нали? Измърмори шарт. Какво доказва? Ами, че умното винаги бие гадното, какво? И Брон, виж там какво можеш да направиш за лимп, преди да се е съвзел и да се разпищи отново и сумтя сержант Корт. Ей сега! Яки дробове има за изтърсак, нали? Корт се пресегна, пъхна внимателно ръката си между огнените нишки и потупа с пръст кръвния меч. Хеме! Ето ви го и един от прословутите дървени мечове. Толкова здрав, че кърши ейранска стомана. Погледни му ръба, рече Шарт. Оная е смола, дето го прави толкова. Втвърдява самото дърво, да. И Брон, тази твоя паяжина причинява ли му болка? Ако ти беше в това нещо, корт, така щеше да виеш, че да посрамиш и хрътките. За миг два. После щеше да си умрял и да цвърчиш като сланина над огнището. Корт изгледа на карса и бавно поклати глава. Че той даже не трепери. Гуглата знае какво бихме могли да направим с 5000 такива кучи синове в редиците ни. Можем даже да прочистим моцкия лес. А, Серж. Като нищо. Корт стана и се отдръпна назад. Та какво задържа Бел? Сигурно не е намерил никого отвърна шарт. Не бях виждал до сега цял град да хукне към лодките. В преддверието изтропаха бутуши, идваха още петима шестима души. Тих глас заговори. Сержант, благодаря, че ми връщате собствеността. Не е ваша собственост, повече прекъсна го корт вече е пленник на Малазанската империя. Уби малазански войници, да не говорим за повреждането на малазанска собственост, е и врата там. Не говорите сериозно. Винаги говоря сериозно. Силгар търпеливо отвърна корт. Мога да се досетя какво сте намислили за този великан. Кастриране, отрязване на езика, осъкътяване. Ще го вържете на каишка и ще го развеждате из градчетата на юг, за да събирате попълнение за ловците ви на роби. Но позицията на Юмрука за тази ваша дейност е добре известна. Това е окупирана територия. Вече е част от Малазанската империя, все едно дали ви харесва или не, а ние не сме във война с така наречените теблор. Да, ще ви призная, не търпим да слизат тук ренегати, да нападат и избиват имперски поданици и прочие. Поради което този кучи син сега е под арест и най-вероятно ще бъде осъден на обичайното наказание от атаралските родници на милото ми старо отечество. Корт отново пристъпи към Карса, което значи, че в близко бъдеще двамата ще се виждаме често, защото частта ми се връща от дома. Слухове за някакъв бунт, макар да се съмнявам, че ще излезе нещо, кой знае какво. Сержант, Малазанската власт на този континент е доста разклатена в момента, след като основната ви армия е затънала край стените на Пел. Наистина ли държите да предизвикате инцидент тука, с това ваше пълно пренебрежение към местните обичай? Обичай ли? Израмжа Корт, без да откъсва поглед от Карса. Натийският обичай винаги е бил да бягате и да се криете, когато ви нападнат Теблор. Вашето усърдно, съзнателно покваряване на сунидите е уникално, Силгар. Превърнали сте пълното унищожение на това племе в търговско начинание и адски успешно при това. Единственото пренебрежение в случая е вашето към Малазанския закон. Вдигна глава и се усмихна широко. За какво в името на гуглата, според те протата ни е тук на парфюмирано говно такова, въздухът изведнъж се изпълни с напрежение. Няколко десници посегнаха към дръжките на мечовете. По-кротко, бих ви посъветвал обади се и Брон. Зная, че сте жрец на Майл, Силгар, и че в момента сте на самия ръб на своя лабиринт, но само да сте посмели да помръднете към него, ще ви превърна в мазна локва. Наредете на главорезите си да излязат, каза Корт. Или този теблор наистина ще си има компания по пътя към рудниците не бихте посмели да. Нима. Капитанът вижте. Няма. Разбирам. Е, добре. Дамиск изведи хората за малко. Карса чу заглъхващи стъпки. След малко Силгар продължи. Е, сержант. Кажете колко. Хеме. Признавам, че си мислех за някаква размяна. Но после градските камбани спряха да звънят, което ми подсказва, че времето ни свърши. Уви! Капитанът се е върнал, ето, чувате тропота на конете. Всичко това означава, че вече разговаряме официално, Силгар. Разбира се, възможно е да съм ви подстрекавал през цялото време, за да вдигнете на края ръце и да ми предложите подкуп, което е престъпление, както знаете. Малазанският конен отряд беше пристигнал на двора, разбра Карса. Викове, тропот на копита, къса размяна на думи с застаналите от Вандамиск и другите стражи, после тежки бутуши по дървения пот. Корт се обърна. Капитане, прекъсна губоботещ глас. Мислех, че съм ви оставил под арест. Иброн, не помня да съм ви разрешавал да връщате оръжията на тези пияни тапаци. Капитанът внезапно млъкна. Кар усети усмивката на лицето на корт. Теблорът се опита да атакува позицията ни, сър, което бързо ви е отрезвило, не се съмнявам, е вярно, Сър. И умният мак естествено реши да ни върне оръжията, за да можем да задържим този поизраснал дивак. Уви, работите след това малко се послужниха, капитане. Силгар се намеси. Капитан Кайнли, дойдох, за да ми се върне робът, но се натъкнах на враждебност и заплахи от страна на отделението ви. Вярвам че лошото им поведение няма да се окаже показателно за дълбините, в които е пропаднала цялата малазанска армия. Определено не, рубовладелецо прекъсна го капитан Кайнли. Великолепно! Сега, ако разрешите. Той се опита да ме подкупи, сър подхвърли корт възмутено. Настъпи тишина. После капитанът попита. И Брон, Вярно ли е това? Боя се, че да, капитане. В гласа на Кайндли се долавяше хладно задоволство. Колко лошо! Опитът за подкуп е престъпление и... Тък му казвах същото, сър подхвърли корт. Подканен бях да направя предложение и със Касилгар. Пълна лъжа отвърна и брон капитан Кайндли заговори. Лейтенант Пурс, арестувайте робовладелеца и ловците му. Назначете две отделения да ги пазят в градската тъмница, но ги сложете в отдел на килия от онзи разбойнически главатар, когато хванахме на връщане онзи престъпник, а Шика сигурно си има местни приятели. Освен онези, които избесихме по пътя на изток от тук, и прати някой знахар за коляното на Лимп и Брон явно е оплескал нещата в опитите си да му помогне. Добре де, знаете, че не съм денал сопна си и Брон. Внимавайте, Стона, мак предупреди го спокойно капитанът. Съжалявам, сър. Признавам, че съм леко любопитен и Брон продължи кайнли. Какво е естеството на магията, която хвърли върху този войн? Оформена е от Рюс и Да, знам лабиринта ти и брон. Да, сър. Ами, използва се за олавяне и за шеметяване на денраба в моретата. Денраба, онези гигантски морски черви. Тъй е вярно, сър. Е, защо тогава този теблор не е мъртъв в името на гуглата? Добър въпрос, капитане. Бива си го, няма що. Беру да ни пази всички дано. Да, сър. Сержант Корт. Сър. Реших да отменя обвиненията в пиянство срещу вас и отделението ви. Скърбя за жертвите. Разбираема реакция предвид обстоятелствата. Този път но следващата запусната кръчма, в която се спънете, няма да е построена, за да демонстрирате колко сте разпасани. И ли съм? Напълно, сър. Добре. И Брон, съобщете на отделенията, че напускаме това живописно градче. Колкото може по-скоро. Сержант Корт, вашето отделение ще натовари провизиите. Това е всичко. Звой на какво да правим? попита и Брон. Колко ще удържи тази магическа мрежа, колкото пожелаете, сър. Но болката. Изглежда я понася. Оставете си го както е, и междувременно измислете начин да се натовари на някой фургон. Много дълги пръти ще ни трябват. Ваша работа измърмори капитан Кайндли и излезе. Карса усети, че магът се е взрял в него. Въпреки твърденията на Иброн, болката отдавна беше заглъхнала. Бавното изпъване и отпускане на мускулите на Теблора дори я отслабваше. Още малко. Още малко. Сред родовете, основали Дароджистан, е и родът Ном. Благородните домове на Дароджистан миздри. Липсваше ми Карса Орлонг. Лицето на Торвалт Ном беше на сини и черни петна, дясното му око бе подуто и затворено. Бяха го оковали за предната стена на фургона и го бяха смъкнали в изгнилата слама. Гледаше как малазанските войници слагат теблора на дъното на фургона с помощта на обелените пръти, пъхнати под крайниците на огромния, оплетен в магическата мрежа войн. Щом тежеста на карса се отпусна върху дъските, дъното на фургона се огъна и изкърца. Горките проклети волове измърмори шарт, докато издърпваше един от прътите. Беше се задъхал, лицето му бе почервеняло. Наблизо имаше втори фургон, но Карса, проснат върху грубите дъски, едва го виждаше. На задницата на фургона седяха Силгар, Дамиск и още три манатийци. Лицето на робовладелеца беше пребледняло и посърнало, скъпите му дрехи с от сини и златни нишки бяха покрити с петна и омачкани. Щом го видя, Карса се засмя. Силгар рязко обърна глава и тъмните му очи пронизаха уритския воин като ножове. Ловец на роби, израмжа му Карса. Шарт, малазанският двойник, се качи на страницата на фургона, наведе се да огледа Карса, поклати глава и викна. И Брон! Ела да видиш! Тая мрежа не е както беше. Магиосникът се качи до него и присви очи. Гуглата да го вземе. Тичай да донесеш вериги, Шарт. Гледай да са тежки и повечко. Кажи и на капитана, и побързай. войникът скочи долу, а Иброн изгледа на въсенокарса. Атарал ли имаш в жилите си? Нерус ми е свидетел. Заклинанието отдавна трябваше да те убие. А издържаш вече три дена. Поне болката трябваше да те подлуди. Но не си по-луд, отколкото преди седмица, нали? Магът се намръщи още повече. Има нещо около теб. Нещо изведнъж от всички страни се закатериха войници. Някои мъкнеха вериги, други стояха на страна с заредени арбалети. Може ли да го пипаме това? Колебливо попита един от войниците. Вече може отвърна и брон и се изплю. С едно единствено рязко дръпване кар се опита здравината на стегналата го мрежа и от гърлото му се изтръгна рев. Няколко нишки изплющяха. В отговор викове и паника докато уридът се измъкваше, стиснал мече с дясната си ръка, нещо много твърдо го удари в слепочието. Обгърна го мрак. Събуди се легнал на гръб, разпънат на дъното на фургона, който подскачаше и се друсаше под него. Крайниците му бяха стегнати в тежки вериги, приковани с клинове за дъските. Синджири бяха кръстосали гърдите и корема му. Засъхнала кръв се беше спекла по лявата страна на лицето му и му пречеше да гледа. Кар съвдише прахта, която избиваше между дъските. Безмесена със собствената му горчива миризма. Торвалд заговори някъде зад главата му. Е, значи си жив все пак. Въпреки приказките на войниците на мен, си ми изглеждаше съвсем умрял. Определено миришеш така, почти. В случай, че се чудиш, приятел, минаха 6 дни. Оня сержант с златните зъби здравата техалоса халоса. Счупи дръжката на лопатата. Карса се опита да вдигне главата си от вонящите дъски и го прониза силна пулсираща болка. Намръщи се и се отпусна отново. Много говориш, равнинецо. Млъкни. Не ми е в нрава да мълча, уви. Ти, разбира се, не си длъжен да ме слушаш. Е, може да не си съгласен, но според мене трябва да отпразнуваме добрия си късмет. Да си малазански пленник е по-добре, отколкото да си роб на силгар. Вярно, може да те екзекутират като обикновен престъпник, аз естествено съм точно това, но по-вероятно е и двамата да ни пратят на каторжен труд в мините в седемте града. Така и не съм стъпвал там, но все едно пътят ще е дълъг по суша и по море. Може и пирати да има. Бури! Знае ли човек? Може пък и рудниците да не са толкова лоши, колкото разправят. Какво му е толкова накопаенето? Нямам търпение да видя как ще ти тикнат кирката в ръцете. Засмей се малко, да му се не види. Големи веселбини чакат, не мислиш ли? Да ти клъцна гърлото включително. Хумор. Ха. Гуглата да ме вземе, не мислех, че имаш чувство за хумор. Карса Орлонг. Нещо друго имаш ли да кажеш? давай. Гладен съм. До вечерта ще стигнем колвернския брод. Нарочно карат бавно, заради теб. Явно тежиш много повече, отколкото би трябвало повече дори от Силгар с неговите четирима главорези. И Брон разправят, че плата ти не била нормална също като при сонидите, разбира се, но при тебе е повече. По-чиста кръв, предполагам и по-зла, това със сигурност. Помня, че веднъж в Дароджистан бях още момче, дойде един отряд, хванали бяха сива мечка, цялата в Синджири. Вкарали я бяха в една огромна шатра в Оритаун, взимаха по един петак да я видиш. Там бях още първия ден. Тълпата беше огромна. Всички мислеха, че сивите мечки са измрели преди векове значи сте били глупци из рамжа Карса. Е, такива си бяхме, да, защото мечката си беше там. С нашийник, вързана с инджири, скравясали очи. Талпата нахлу и аз с нея, а онова проклето животно подивя. Скъса веригите все едно, че бяха от трева. Няма да повярваш каква паника настъпи. Стъпкаха ме, но успях някак да изпълзя от шатрата и хилавото ми, но хубаво тълце общо взето си остана непокътнато. Оня е ми ти мечок. Трупове хвърчаха по пътя му. Побягна право към хълмовете джедроуби и никой повече не го видя. Вярно, още разправят, че кучият му син си е там и че изяжда по някой пастир. С цялото му стадо. Все едно, ти ми напомнеш за онзи си в мечок, Урит. Същият поглед в очите. Поглед, който говори, няма да ме задържат вериги и точно това ме кара да горя от нетърпение да видя какво ще стане по-нататък. Няма да се крия из хълмовете, торвалт ном. Не съм си го и помислил. Знаеш ли как ще те натоварят на затворническия кораб? Шарт ми каза. Ще смъкнат колелетата от тоя фургон. Така ще ще се возиш на това проклето легло чак до седемте града. Колелата на фургона навлязоха в дълбоки каманисти коловози и силното друсане предизвика вълни от болка в главата на Карса. «Чуваш ли ме?» – попита след малко Торвалд. Карса не отвърна нищо. О, добре въздъхна дароджистанецът. Води ме, главатарио. Води ме. Този свят не беше такъв, какъвто бе очаквал. Обитателите на низините се оказваха едновременно и слаби, и силни. Силни по трудно разбираем за него начин. Беше видял колиби, вдигнати една върху друга, беше видял лодки, големи колкото цялата блорска къща. Очакваха селски чифлик, натъкнаха се на цяло градче, Очакваха да колят бягащи пред конете им страхливци, натъкнаха се на сурови, неотстъпващи противници и роби суниди. Най-ужасяващото от всички открития теблори с прекършен дух. Не беше и помислял, че такова нещо е възможно. Ще скъсам варигите на сунидите. Така се кълна пред седемте. Ще дам на сунидите в замяна роби равнинци? Не. Да сторя това ще е точно толкова грешно, колкото стореното от равнинците спрямо сунидите, а и спрямо собствените им ближни. Не, събирането на души с кръвния меч беше много по-непорочна, по-чиста от плата. Замисли се за малазанците. Беше ясно, че са племена напълно различно от натиците. Изглежда, бяха завоеватели от някоя далечна земя. Придържаха се към стриктни закони. Пленниците им не бяха роби, а затворници, макар да бе започнало да му се струва, че разликата е само в наименованието. Щяха да го накарат да работи. Ала той нямаше никакво желание за работа. Значи това беше наказание, за да огъне духа на война и с времето да го прекърши и да го постигне от честа на сунидите. Но това няма да стане. Защото съм урит, а не сунит. Ще трябва да ме убият, след като разберат, че не могат да ме държат на сила. И ето, истината е пред мен. Ако я приема прибързано, така и няма да се видя на свобода извън този фургон. Торвалт Ном спомена за търпение закона на затворника. Прости ми, Уругал ала сега ще трябва да се подчиня на този закон. Трябва да изглеждам примирен, още докато си го мислеше, разбра, че няма да подейства. Малазанците бяха твърде умни. Не, трябваше да измисли друг начин да ги заблуди. Дълъм торт, сега ти ще си моят водач. Твоята загуба вече е моят дар. Ти тръгна по този път преди мен, Показа ми стъпките. Ще се събудя отново. Но не с разбит дух, а с разбит ум. Малазанският сержант наистина го беше ударил здраво. Мускулите на врата му се бяха вкоченили. С всяко вдишване го жегваше остра болка. Мъчеше се да я оталожи, да отклони мислите си от нея. Расата на Теблор беше живяла векове наред в слепота. Без да забелязва нарастващия брой нарастващата заплаха на обитателите на равнините. Границите, отбранявани някога със сурова решимост, по някаква причина бяха изоставени, оставени бяха открити за отровните влияния от юг. Карса осъзна колко важно е да открие причината за това морално падение. Сунидите от край време не бяха най-силното сред племената, ала все пак бяха теблор и това, което ги безполетяло. Заплашваше рано или късно да сполети и другите. Тази истина беше трудна за преглъщане, но да си затвори човек очите пред нея означаваше отново да се тръгне по същия път. Имаше провали и падения, които Карса трябваше да погледне открито. Палк, собственият му дядо, се беше оказал воин с не чак толкова славни подвизи, колкото си беше приписвал. Ако се беше върнал при племето зверни разкази, Предупреждението в тях щеше да бъде чуто, щеше да се чуе истината за това бавно, но неумолимо, стъпка по стъпка нашествие. Война срещу Теблор, застрашаваща не само земите, но и духа им. Такива предупреждения, навярно, щяха да се окажат достатъчни, за да се обединят племената. го Ниние, щом помисли за това. Не! Провалът на Палк се оказваше по-дълбок. Най-голямото му престъпление бяха не лъжите му, а липсата на кураж, защото се бе показал неспособен да превъзмогне ограниченията на тебло. Правилата на поведение, присъщи на неговия народ, вроденият консерватизъм, смазващ всяко различие с заплахата за гибелно отлъчване, тези неща бяха надвили куража на дядо му. Но не и на баща ми навярно, Форгонът под него отново подскочи. Гледах на твоята недоверчивост като на слабост. Виждах страхливост в нежеланието ти да участваш в безкрайните племени и игри на гордост и въздаяние. Все пак какво направи ти, за да се противопоставиш на нравите ни? Нищо. Единственият ти отговор бе да стоиш на страна и да омалуважаваш всичко, което правех да усмиваш моята ревност. И да ме подготвиш за този миг. Добре, татко мой. Вече разбирам блясъка на удовлетворение в очите ти. Но ти казвам, ти нанесе само рани на своя син. А раните ми са предостатъчно. Урогал беше с него. Всичките седем бяха с него силата им щеше да го направи непроницаем за всичко, което застрашаваше духа му. Един ден щеше да се върне при своя народ и щеше да разбие всички правила. Щеше да обедини Теблор и те щяха да тръгнат след него. Надолу към низините. Всичко, което се беше случило до този момент, всичко, което го измъчваше сега, бе само подготовка. Той щеше да се превърне в оръжие на въздеянието. И сега това оръжие го наточваше собственият му враг. Изглежда, и двете страни са прокълнати с лепота. Така ще се види истината на думите ми. Това бе последната мисъл, преди съзнанието му отново да угасне. Събудиха го възбудени гласове. Беше поздрач и миришеше на коне, на прах и люти храни. Форгонът под него бе неподвижен. Слухът му успя да долови, смесен с гласовете. Звуци от всевъзможна човешка дейност и шума на река. А, значи пак се събудихме, каза Торвалтном. Ном. Карса отвори очи, но не отвърна. Това е кулвернски брод, продължи Дару. Ври и кипи от вести от юга, същинска буря. Е, не чак буря, предвид големината на този нужник, наречен град. Малазанската рота обаче е доста възбудена. Пейла е паднал, разбираш ли. Голяма битка, много магия, а лунният къс се е отдръпнал всъщност, заминал е към Даруджистан, изглежда. Бару да ме вземе дано, да да можех да го видя сега, как минава над езерото, страхотна гледка ще. Всички от ротата, разбира се, съжаляват, че са изтървали битката. Тапаци но от войници какво друго да очаква човек? Че защо не? Сопна се гласът на шарт и фургонът леко се разклати. Той се качваше при тях. Ашокски полк не заслужава да го натикат тук, да лови разбойници и търговци на роби. Ашокският полк трябва да сте вие, доколкото схващам, каза Торвалд. Да. Проклети ветерани при това до един. И защо тогава не сте на юг, Ефрейтор. Шарт направи гримаса, после извърна глава, присви очи и промърмори. Не ни вярва, за той. От седемте града сме и не ни вярва оная кучка. Извинявай, но щом тя, доколкото разбирам, става дума за императрицата не ви вярва, защо тогава ви връща от дома. Седемте града не бяха ли уш на ръба на възстанието? Щом има възможност да станете ренегати, не е ли по-логично да ви задържи тук, на Джена Бакас? Шарт се вторачи в Торвалд, ном. Защо ли говоря с теб, крадецо? Като нищо може да си някой от шпионите й, но кът може да си, де да знам. Ако съм такъв, Ефрейтор, не се държиш добре с мен. Ще го отбележа в доноса оня, дето го пише тайно де. Шарт беше, нали? И нарече императрицата кучка. Млъквай, изръмжа малазанецът. Само изтъкнах очевидното, Ефрейтор. Така си мислиш и с кашарт, скочи от фургона и се отдалечи. Торвалд Ном мълча дълго и накрая каза: Карса Орлонг, имаш ли някаква представа какво искаше да каже той с последните си думи? Карса заговори тихо. Торвалт Ном, слушай ме добре. Един войн, който ме следваше, беше ударен по главата. Черепът му се спука и изтече мисъл кръв. Умът му не можа да се върне по дирята си. Остана безпомощен. Безполезен. Мен също ме удариха по главата. Черепът ми е спукан и ми е изтекла мисъл кръв. По-скоро беше лигня замълчи. Слушай ме. И когато решиш, отговори ми шепнешком. Два пъти се събуждах и сигурно забелязал, че... Торвалд го прекъсна тихо. Че умът ти се изгубил по пътя или нещо такова. Това ли съм забелязал? Дрънкаш безмислици, та наникаш си детски песнички и други такива, Добре, ясно. Играя, но при едно условие. Какво условие? Че когато успееш да се измъкнеш, ще ме освободиш и мен. Сигурно си мислиш, че е дреболия, но те уверявам, че. Добре. Аз, Карса Орлонг, давам думата си. Хубаво официалността в тази клетва ми хареса. Все едно, че е истинска. Истинска е. И не дей да ми се подиграваш, че ще те убия, щом те освободя. Аха! Схванах скритото предупреждение. Ще трябва да измъкна още една клетва от тебе, уви. Теблорът изръмжа с досада, но се примири, аз, Карса Орлонг, няма да те убия, след като те освободя, освен ако не ми дадеш повод. И я обясни какво може да е естеството на въпросните поводи. Всички ли дару са като тебе? Не е нужно списъкът да е дълъг. Поводът може да е, например, опит за убийство, предателство и подигравка, разбира се, други можеш ли да измислиш? Много говорене. С това вече нагазваме в дълбоки води, не смяташ ли? Все пак въпрос на културни различия. Майда Роджистан ще е първият град, който ще завладея. Боя се, че малазанците ще са там преди теб. Просто предчувствие. Забележи, любимият ми град никога не е бил завладяван, въпреки че му се свидят пари да си наеме постоянна армия. Боговете не само гледат благосклонно на Дароджистан, но сигурно дори пият в кръчмите му. Във всеки случай. Ше-ше-ше, някой идва. Чуха се стъпки, Карса погледна с присвити очи и видя застаналия до фургона корт. Сержантът огледа на въсен от ном и израмжа. Определено не ми приличаш на нокът но може пък в това да е целият номер. Би могло. Главата на Корт започна да се обръща към Карса и той стисна клепачи. Той е ли се вече. Два пъти до сега. Но само се лигави и издава някакви животински звуци. Май сте му повредили мозъка, ако изобщо има мозък. Може да се окаже за добро, стига да не ни умре в ръцете и сумтя корт. Та за какво говорех? За Торвалт, но Да. Добре. Все едно, ще се отнасяме с тебе като с разбойник, докато не ни докажеш, че си нещо друго тъй, че заминаваш за отатаралските мини с всички други. Което значи, че ако наистина си нокът, гледай да го обявиш, преди да напуснем Джена Бакас. Стига, разбира се, задачата ми да не изисква да се прикривам като затворник в отатаралските мини усмихна се Торвалд. Корт се намръщи и със каругатня скочи от фургона и изрева. Качвайте го, той е проклет фургон на Сала. Хайде! Колялата изкърцаха, воловете изопнаха вратове. Торвалд ном въздъхна, отпусна глава на стената на фургона и затвори очи опасна игра играеш про мармори карса. станецът отвори едно око и го изгледа. Играли Теблор? Вярно. Но може би не е точно играта, която си мислиш. Карса израмжа отвратено. Не бързай толкова да отхвърл. Поводите ми заговори военът, щом воловете повлякоха фургона по дървената рампа, ще са опит за убийство, предателство, подигравка и да си някой от тези ногти. А многото говорене. Това проклятие май ще трябва да го понеса. Торва от бавно кил на глава и се ухили. Съгласен. По някакъв странен начин, постоянното усилие да поддържа заблудата, че е изгубил разума си, се оказа най-големият съюзник на Карса в оцеляването му. Дните, а после седмици, лежане по гръб, с разперени ръце и крака и прикован за дъното на фургона бяха изтезание, каквото не можеше да си въобрази никой блор. По тялото му лазеха паразити, хапеха го и навсякъде го сърбеше непрекъснато. Чувал беше за едри животни в дълбокия лес, които полудявали от черните мухи и комарите и вече разбираше как може да стане това. В края на всеки ден го измиваха с няколко ведра ледено студена вода и коларят, стар миризлив на тиец, го хранеше, клякаше до главата му, спочерняло от пушика котле с някаква гъста, пълна с зърна яхния. Тикаше в устата му с голяма дървена лъжица горещо, сладникаво жито и хапки жилаво месо. Устните, езикът и непцето му се подуваха от мехури. Храненето се превърна в мъчение, докато не бе облегчено най-сетне, след като Торвалд но му успя да убеди коларя да му позволи той да се заеме с тази задача. Гледаше яхнията да е изтинала достатъчно, преди да я натика в устата на Карса. За няколко дни мехурите се махнаха. Теблорът полагаше усилия да държи мускулите си във форма, със тягане и отпускане всяка нощ, но ставите се бяха схванали от обездвижването и срещу това не можеше да направи нищо. Понякога самодисциплината му отслабваше и мислите му се връщаха към демона, който бяха пуснали на свобода. Онази жена, Форкасала, бе преживяла невообразимо дълго време, затисната под огромния камък. Успяла бе да постигне някакво нищожно движение, несъмнено се беше вкопчила в безкрайно дългото усещане за напредък, докато беше драскала с ногти в камъка. Все пак Карса не можеше да проумее способността и да надвие лудостта и неизбежно идващата след нея гибел. Мисълта за нея го унизяваше, духът му отслабваше от това, че започваше да се чувства все по-язвим в тези окови, от това, че грапавите дъски на дъното на фургона бяха ожулили гърба му от срама заради отцапаните му дрехи, както и от съвсем простото, но непоносимо изтезание, което му носеха въшките и бълхите. Торвалд му говореше като на дете или на кутре, с кротки, утешителни думи. Проклятието на бъбривостта му се беше превърнало в нещо, в което Карса можеше да се вкопчи, и тази отчаяна хватка ставаше все по-здрава. Думите го подхранваха, засищаха духа му, за да не се стопи от глад. Думите измерваха циклите на редуващите се дни и нощи, учеха го на езика на малазанците, описваха му местата, през които минаваха. След Колвернски брод имаше по-голямо градче, Нинсаномоут, където на фургона се искате ригмеш от хлапета, за да го бутат и ръчкат после дойде шарт и ги разпъди. Там прехвърлиха друга река и продължиха за Малибрич, градче голямо почти колкото Нинсаномоут. А след седем дни Карса зяпна нагоре в сводестата каменна арка на крепостната порта на голям град Танис. Щом колелата на фургона затрополиха по кълдъръмената улица, от двете страни се заиздигаха сгради на три, дори на четири етажа. И от всякъде говор на хора, повече равнинци, отколкото Карса изобщо си беше представил, че е възможно да съществуват. Танис се оказа пристанищен град, плъзнал се надолу по планинските тераси на източния бряг на Малинско море, с противно солена вода, каквато имаше в много извори близо до границите на ратидите. Но Малинско море не беше като тамошните езерца, беше огромно, защото пътуването през него до град Малинтайс им отне цели 4 дни и 3 нощи. Прехвърлянето на кораба наложи за първи път да изправят карса заедно с дъното на фургона, са свалени колелета и това го подложи на ново изтезание, понеже тежките синджири поеха цялата му тежест. Ставите му закрещяха от болка и виковете му изпълниха въздуха и продължиха, без да секват, докато някой не наля в гърлото му пареща огнена течност, толкова, че да напълни стомаха му и да удави ума му. Когато се събуди, откри, че платформата, която го задържаше, си беше останала права, затегната за онова, което Торвалд нарече главната мачта. Дароджистанецът беше завързан наблизо, понеже бе поел отговорността да се грижи за Карса. Корабният лечител беше натъркал подутите стави на Карса с мехлеми и беше приглушил болката. Но се беше появила друга, бушуваше зад очите му. Боли, а, замърмори Торвалт Ном. На това му викат Махмурлук, приятел. Цял мях ром ти изляха в корема, щастливо копеле си, да ти кажа. Вярно, половината го избълва обратно, но доста се беше развалил през това време тъй че се въздържах да залазя по палубата и да го оближа, с което достоинството ми си остана непокътнато. А сега трябва да си намерим някакъв заслон с тебе. Иначе ще ни удари треската и ще почнем да бълнуваме, а повярвай ми, ти вече бълнува достатъчно и за двама ни. Добре, че беше на теблорския ти език и че малцина на борда го разбират. А, да, временно се разделихме с капитан Кайнли и войниците му. Те се прехвърлят на друг кораб. Между другото, кой е този Дейлис? Или коя? Не, по-добре не ми казвай. Какъвто списък, само изреди на ужасните неща, които се каниш да направиш на Дейлис, все едно кой е или коя е. Все едно, докато спрем в Малинтайс, би трябвало да си посвикнал вече с моряшкия живот за да си готов за страхотиите, които ни чакат в Менингалски океан. Дано! Гладен ли си? Екипажът, повечето малазанци, се държеше на страна от Карса. Другите затворници бяха заключени долу, но фургонът се беше оказал твърде голям за товарния трюм а капитан Кайнли категорично бе заповядал да не развързват Карса при никакви обстоятелства, въпреки привидната му загуба на разсъдък. И помен нямало от скептицизъм, обяснил му беше Пнешком Торвалд, просто легендарното чувство за предпазливост на капитана, което според приказките било прекалено дори за войник. Заблудата като че ли наистина беше успяла Карса се беше превърнал в безопасен вол, без никакъв проблясък на разум, в помръкналите очи и вечна грозна усмивка, излъчваща пълно неразбиране. Великан и доскорошен войн, той беше заприличал на безпомощно дете, утешавано единствено от окование до него разбойник и неговото непрестанно дардорене. Рано или късно ще трябва да те откачат от тия дъски за мармори веднъж дару в тъмното, докато корабът се поклащаше по пътя си към Малинтайс. Но може би чак като стигнем мините. Трябва само да издържиш, Карса Орлонг стига все още да се преструваш, че си изгубил ума си, а да ти кажа честно, в последните дни дори и мен успя да ме убедиш. Все още си с разума си, нали? Карса и сумтя тихо, макар че понякога и той самият не беше сигурен. Някои дни му се губеха напълно, бели петна в памета му по-страшно от всичко, което беше изпитвал да издържи. Не знаеше дали ще може. Град Малинтайс приличаше на три отделни града, струпани на едно място. Корабът влезе в залива по пладне и почти не затулваше гледката на Карса. Над три отделени едно от друго възвишение в сушата господстваха три огромни укрепления. Централното беше издърпано по-назад от брега от другите две. Всяко си имаше свой архитектурен стил. Крепостта вляво беше тромава, груба и построена без въображение от златист, почти оранжев пясъчник, който изглеждаше помръкнал и зацапан на слънчевата светлина. Средното укрепление, замаглено от пушиците, издигащи се от лабиринта на улиците и къщите, изпълващ терасите между хълмовете. Като че ли беше по-старо, по-грохнало и беше боядисано стени, куполи, коли с избеляла червеникава боя. Дясното укрепление беше построено на самия ръб на крайбрежните канари, морските вълни се пенеха под тях. Корабните катапулти бяха разнебитили стръмните стени на крепостта някъде в далечното минало. От тези бойни рани тръгваха пукнатини, а една от четвъртитите кули беше опасно наклонена навън. При все това над стената се развяваха десетки флагове. Около всяко укрепление по склоновете и долу в ниското всичко беше покрито с гради. Построени в подражание на стила на съответната крепост. Границите между трите града бяха очертани от широки улици с по два различни архитектурни стила от двете страни. Тук се бяха заселили три различни племена, реши Карса, докато корабът се провираше през многобройните рибарски лодки и търговски гемии в залива. Торвалтном се изправи синджирите му издрънчаха и енергично почеса рошевата си брада. Очите му блестяха, вторачени в града. Малинтайс с въздъх на Дару. Натици, дженабарици и кориви, три враждебни племена едно до друго. А какво ги възпира да се хванат за гърлата? Нищо, освен малазанския губернатор и три роти от Ашокския полк. Виждаш ли онази полусрутена крепост Ей там, Карса? Това е от войната между натиците и коривите. Цялата натийска флота задръстила този залив, мятали камъни към стените и в усилието си да се избият взаимно, така и не забелязали, кога дошли малазанските сили. Дужек е едноръкия, три легиона от втора, подпалвачите на мостове и двама върховни мага. Само с това разполагал Дужек, но в края на деня натийската флота се озовала на калното дъно на залива, натиканите в кърваво-червения си замък, загинали до един а цитаделата на коривите капитулирала. Корабът се приближаваше до широк каменен кей и моряците се разшетаха по палубата. Торвалд се усмихваше. Толкова по-добре, сигурно си мислиш. Насилствено налагане на мир и прочие. Само, че градският юмрук скоро ще се лиши от две от трите сироти. Вярно, уж били пратили подкрепление на сам. Но кога? Откъде? Колко? Виждаш ли какво става, драги ми теблоре, когато племето ти се разрасне прекалено? Изведнъж най-простичките неща стават неприятни, трудни за удържане. Объркването се просмуква като мъгла и всеки започва да опипва слепешката. Някой си измязат карса и малко вляво от него. Кривокрак плешив офицер, загледан в приближаващия се кей, с кисела усмивка на устните. Заговори на натийски. Разбойнически главатар разсъждава надуто за политика. Отличен опит говори явно как да се оправи човек с шепа непокорни планинци. И защо го казваш това на тоя безмозъчен глупак? А, да. Щото е вързан и не се оплаква като публика. Е, да. Така е, съгласи се Торвалд. Вие сте първият помощник, нали? Тък му се чудех, сър, колко ще се задържим тук, в Малинтайс. Чудил си се? А. Добре, нека да ти обясня хода на събитията в следващите един-два дни. Първо. Нито един от затворниците не напуска този кораб. Второ. Качваме шест отделения от втора рота. Трето, отплаваме за Дженабарис. След което ви свалят и приключвам с вас. Долавям известно безпокойство във вас, сър каза Торвалд. Да не би да се притеснявате за сигурността на хубавия Малинтайс. Мъжът бавно завъртя глава, и изгледа за миг да роджи станеца и сумтя. Ти като нищо може да си нокът. Е, ако си, добави в проклетия си доклад следното. В Малинтайс има от Пурпурната гвардия. Бунтуват куривите В сенките е опасно и става толкова зле, че патрулите не ходят никъде, освен ако не са поне две отделения. А сега връщат две трети от тях. Положението в Малинтайс може да стане много напечено. Императрицата определено ще прояви небрежност, ако пренебрегне мненията на офицерите си, отвърна Торвалд. Първият помощник, капитан, при сви очи. И още как? После ревна на една групичка моряци, останали без работа. Торвалд се почеса по брадата, обърна се към Карса и намигна. Пурпурната гвардия. Виж, това наистина е неприятно за малазанците. Дните изчезнаха. Карса се свести, когато дъното на фургона дивашки се разклати под него. Ставите му пламнаха, щом тежеста му се отмести, варигите се изопнаха и разтърсиха крайниците му. Въртяха го из въздуха, увиснал от скрипеца под скърцащото скеле. Около него плющяха въжета, отдолу се чуваха викове небето, над мачтите и такелажа, се рееха чайки. По въжетата се бяха вкопчили фигури, вторачени надолу в теблора. Скрипецът изкърца и Карса видя, как моряците горе станаха по-дребни. Ръце се вкопчиха в дървеното ложе от всички страни, за да го задържат. Краят от към краката му се спусна още надолу и бавно го изправи видя пред себе си средния и предния мостик на огромен кораб, по чието палуби гъмжеше от докери и хамали, моряци и войници. Навсякъде имаше струпани бали и съндъци с провизии, смъкваха ги в триумовете през зейналите люкове. Дъното на фургона изкърца върху палубата. Последваха викове и суматоха и теблорът усети как го повдигат, залюляват го отново, отново го смъкват. Този път чу и усети едновременно, как горният край се удари в главната мачта. Издърпаха въжета между синджирите да завържат платформата. После работниците се отдръпнаха и се вторачиха в карса. И той се усмихна. Чу отстрани гласа на Торвалд. Гадна усмивчица, вярно. Но е напълно безвреден, уверявам ви. Няма защо да се притеснявате, освен ако не сте суеверни, разбира се. Последва силно тупване и Торвалд ном се просна на палубата в краката на Карса. От разбития му нос потече кръв. Дароджистанецът примига глупаво, но не се опита да стане. Приближи се едър мъж и застана над Торвалд. Не беше висок, но беше дебел як изпрашно синя кожа. Изгледа на въсено разбойника, после кръга с мълчани моряци и израмжа на малазански. На това му се вика първи урок. И ви чака всичките. Обърна се и изгледа торвалтном. Още една такава издънка, затворник, и ще наредя да ти клъцнат езика и да го закуват на мачтата. И ако ти и този гигант ми създадете и най-малката неприятност, връзвам те до него и го хвърлям цялото това проклето нещо през борда. Кимни, ако си ме разбрал. Торвалд но ми избърса кръвта от лицето си и кимна. Присвитите очи на синьокожия мъж се извърнаха към Карса. Истрия тая усмивка от лицето си или ще я целуне ножът. Не ти трябват устни за ядене, а на другите миньори без друго ще им е все тая. Безумната усмивка на Карса остана на мястото си. Мъжът се намръщи. Не чули какво? Торвалд вдигна колебливо ръка. Капитане, сър. Той не ви разбира. Не е наред сума. Босун. Сър, Запушете му устата на този кучи син. Слушам, капитане. Лепнаха на лицето на Карса един мръсен солен парцал. Да не го задушите, идиоти. Няма, сър. Смъкнаха парцала под носа му, така че да може да диша. Капитанът се огледа и викна. В името на Майл, какво ми се мотаете още, тъпаци такива? След като моряците се пръснаха и стъпките на капитана заглъхнаха, Торвалд бавно се изправи и заломоти с кръвя сали устни. Прощавай, Карса. Ще го смъкна това от тебе, обещавам ти. Може малко да се позабавя, уви. Но като го махна, приятел, моля ти се, не се усмихвай. Защо си дошъл при мен, Карса Орлонг, сине на сънък, внуко на палк? Едно божествено присъствие и шест. Ликове като всечени в скала, едва видими през вихрещата се мъгла. Едно и шест. Аз съм пред теб, урогал отвърна Карса. Истина, която го смути. Не си. Само твоето ум. Карса Орлонг. Избягал е от тленият ти затвор. Значи съм те провалил, урогал, провалил. Да. Изостави ни и за това, и ние на свой ред трябва да те изоставим. Трябва да потърсим друг, някой с по-голяма сила. Някой, който не приема поражение. Който не бяга вярата ни в теб се оказа неоправдана, карса Орлонг. Маглата се сгъсти, смътни цветове заискриха през нея. Той стоеше на билото на хълм, който се поклащаше и скърцаше под нозете му. От китките му се изпъваха синджири, спускаха се надолу по склоновете във всички посоки. Стотици вериги, протягащи се навътре и навътре в многоцветната мъгла, а на невидимите им краища нещо се движеше. Карса се взря надолу и видя под нозете си кости. Целият хълм бе само от кости. Кости на Теблор. И на синовете на равнината. Изведнъж варигите се отпуснаха. Нещо се движеше в мъглата, приближаваше се от всички посоки. Прониза го ужас. Към него прииждаха трупове, Тътреха се бавно, повечето обезглавени. Веригите, които ги държаха привързани към Карса, пронизваха гърдите им през зейнали дубки. Сгърчени ногтести пръсти се запротягаха към него. Бавно, солюляващи се стъпки, привиденията се катереха по склоновете, все по-близо и по-близо. Бореше се Карса Орлунг, мъчеше се да избяга, ала беше обкръжен самите кости в нозете му го държаха здраво, скърцаха и се вкопчваха в глезените му. Съсъки и хриплив шепот, отплесеня са ли гърла. Водини, главатарю. Карса за крещя. Водини, главатарю. Все по-близо и по-близо, протягащи се към него ръце, ногти, дращащи във въздуха. Една ръка го стисна глезена. Главата на Карса се отметна назад и спукот се удари в дървото. Той вдише задъхано, въздухът си изсипа в гърлото му като пясък и го задави. Отвори очи и видя леко поклащаща се палуба и неподвижни, вторачени в него фигури. Закашля под давещия го парцал, всеки пристъп бесен пожар в гърдите му. Усети, че гърлото му е раздрано и разбра, че е крещял. Толкова, че мускулите се бяха стегнали и спираха въздуха му. Издъхваше. Шепнещ глас, дълбоко в ума му, може би все още няма да те оставим. Дишай, Карса Лонг. Освен ако не искаш отново да срещнеш смъртта, дишай. Някой рязко дръпна парцала от лицето му. В дробовете му вхлу хладен въздух. Спомътнели от сълзи очи, Карса зяпна торвалт ном. Едва го позна, толкова потъмняла бе кожата му, толкова дълга и спластена бе станала брадата му. Беше се изкатерил по варигите на Карса, та да може да стигне парцала, и сега крещеше непонятни думи, които Теблорът едва чуваше думи, отправени към замръзналите на място, стъписани от страх малазанци. Погледът на Карса най-сетне се спря на небето пред носа на кораба. Сред кипналите облаци имаше цветове, Блясваха и разцъфваха вихри, кървящи сякаш от огромни отворени рани. Бурята, стига изобщо да беше буря, владееше цялото небе отпред. А после видя, варигите бяха се изпънали през облаците и плющяха с грохот на хоризонта. Стотици вариги, неописуемо огромни, виеха се във въздуха с взривове от червена прах, насякла небесата. Ужас изпълни душата му. Вятър нямаше платната висяха отпуснати. Корабът се поклащаше над ленивите морски вълни. Един моряк пристъпи с купа, пълна с вода, вдигна я към Торвалд и той я взе и я поднесе към пресъхналите, напукани устни на карса. Горчиво солената течност се изля в устата му. Пареше като киселина и той извърна глава. Торвалд говореше тихо и Карса бавно започна да проумява думите му те смятахме за изгубен. Само биещото ти сърце и вдигането и спадането на гърдите ти ни подсказваха, че още си жив. Седмици и седмици минаха, приятелю. Не беше възможно да издържиш. Почти нищо не е останало от теб кожа и кости си. А и това проклето за тишие. Ден след ден ни един облак в небето. Допреди три камбани. Три камбани, откакто се размърда, карса Орлонг. Когато изви глава и закрещя изпод парцала. На ти още вода трябва да пиеш. Карса, те казват, че ти си призовал тази буря, продължи той. Разбираш ли? Искат да я прогониш. Готови са на всичко, ще ти махнат веригите, ще те освободят. Всичко, приятелю, каквото поискаш, само прогони тази нечестива буря. Разбираш ли? Карса чак сега видя, как с всеки къмшичен удар на чудовищните черни вериги морето избухва и щом всяка верига се отдръпне, към небесата изригват водни вихрушки. Натежалите тъмни облаци сякаш се бяха на две сили над океана и прииждаха стътен към тях. Видя и малазанския капитан да слиза от мостика. Синкавата кожа на лицето му бе станала пепелява. Това не е благословен от Майл Шквал. Дару, не му е мястото тук. Изпъна треперещия си пръст към Карса. Кажи му да побърза. Кажи му да го прогони. Щом го направи, можем да преговаряме. Кажи му го, проклет да си. Казах му, капитане, ревна Торвалд. Но как, в името на Гуглата, очаквате да прогони каквото и да било, след като не съм сигурен дали самият той знае къде е? Та ние дори не сме сигурни дали той е виновникът. Да видим тогава. Капитанът махна с ръка. Притичаха десетина моряци с брадви в ръце, смъкнаха Торвалд и го хвърлиха на палубата. Брадвите засякоха тежките въжета, стегнали платформата към мачтата. Притичаха още моряци. Изпънаха рампа, наклонена към десния борт. Наместиха дървени трупи под платформата и грубо я смъкнаха. Стойте, извика Торвалд. Не можете да. Можем, изръмжа капитанът. Махнете му веригите поне. Няма начин. Торвалд. Капитанът сграбчи за ръката един минаващ по край него моряк. Намерете всички вещи на великана. Всичко, което е прибрано от рубовладелеца. Всичко заминава с него. Побързе, проклет да си. ги плющяха в морето от всички страни, толкова близо, че пръски заливаха кораба. Корпусът, мачтите и такелажът се разтърсваха от всеки взрив. Повлякоха платформата нагоре по рампата, върху кръглите дървени трупи и Карса се взря в тътнещите грамоносни облаци. С тези вериги ще се удави, извика Торвалд. Може би. А може би не. Ако се превърти, тогава ще се удави и да го взима Майл. Карса. Проклет да си, Престани да се правиш на безумец. Кажи нещо. От гърлото на война се изтръгнаха две думи, но звукът, излязъл от устните му, беше неразбираем и за самия него. Какво каза, попита навъсено капитанът. Не знам, изкрещя Торвалд. Карса, проклет да си говори. От устата му изригна същият гърлен звук. Той заповтаря думите отново и отново, а моряците бутаха и тегляха платформата нагоре към парапета, докато не се заклати на самия ръб, наполовина над палубата, наполовина над морето. Точно над тях, докато изричаше за пореден път двете думи, Карса видя как и последното петно чисто не бе изчезна, засмукано като фустието на гигантски тунел. Изведнъж се гмурна в мрака, Разбрал, че вече е твърде късно в същия миг, в който в смразената от ужас тишина думите излязоха от гърлото му съвсем ясни. «Махни се!» Огромни, чудовищни вариги стътен се изсипаха отгоре, полетели сякаш към гърдите на самия Карса. на мълния, взрив, трясък на падащи мачти, рухващи гради и такелаж. Целият кораб пропадаше под Карса, под самата платформа, която бясно се плъзна по дължината на планшира, преди да се натресе в парапета на мостика, завъртя се и се понесе надолу към кипналите вълни. Той се взря в мръснозелената, надигаща се водна повърхност. Цялата платформа се разтърси, щом корпусът на кораба се завъртя и я удари в единия край. Докато се въртеше във въздуха, Карса за миг успя да зърне кораба. Палубата му се беше раздрала от сблъсъка с гигантските вариги, Трите мачти ги нямаше, сред отломките се мяркаха сгърчените фигури на моряци, а сетна отново зяб на небето, ужасната, огромна, зейнала рана точно над него, ужасен грохот. И тъмнина. Събуди се в смътен сумрак, сред смътния плясък на безредни вълни. Подгизналите дъски под него изкърцаха и платформата се разклати от нечие движение тупане по мокрите дъски и глухо мърморене. Карса простена на всичките му стави сякаш се бяха разкъсали отвътре. Карса! Торвалд, но ми пред очите му. Какво? Какво стана? Прангите си стояха на китките на дъро, Крайщата на синджирите стягаха дългите по една ръка, грубо откършени парчета от палубата. Лесно ти е на тебе, проспа цялата тежка работа из ном, надигна се да седне и придърпа ръцете до коленете си. Това море е по-студено, отколкото си мислиш, а из тия вериги се е жива мъка. Десетина пъти за малко не се отдавих, но ще се зарадваш, като ти кажа, че си имаме три бурета с прясна вода и цял вързоп с нещо, което може и да става за ядене, още не съм го развързал. И мечет и бронята ти също така те не потъват. Естествено. Небето отгоре изглеждаше неестествено, призрачно сиво и нашарено с още по-тъмни уловни нишки, а водата вонеше на глина и мръсна тиня. Къде сме? Надявах се, че ти ще знаеш. Адски ясно ми е, че ти я повика тази буря. Това е единственото обяснение. Нищо не съм викал. Онези вериги от мълнии, Карса, нито една не пропусна целта си. Нито един малазанец не остана на крака. Корабът се разпадаше. Платформата ти се беше килнала с дясната страна нагоре и се отнасяше. Все още се мъчех да се освободя, когато Силгар и трима от хората му излязоха от трюма, помъкнали веригите си, корпусът се беше разцепил, разпадаше се около кучите му синове. Само един се беше удавил. Изненадан съм, че не са ни убили. Тебе не можеха да те стигнат. Първо, колкото до мен, хвърлиха ме през борда. Скоро след това, след като се добрах до тази платформа, ги видях в единствената оцеляла лодка. Заобикаляха потъващите отломки и разбрах, че ни преследват. После някъде от другата страна на кораба трябва да е станало нещо защото повече не се появиха. Изчезнаха, с лодката и всичко. После корабът потъна, но много неща изплуваха. Тъй, че се хванах да събирам. Храна, вода, въжета, дърво, каквото можех да довлека до тук. Карса, платформата бавно потъва. Буретата не са пълни, тъй, че трябва да са я олекотили а и пъха още дъски да и гради под нея, би трябвало да помогне. Но все пак, скъса и веригите ми, Торвалд Ном. станецът кимна, после прокара длан през мократа си спластена коса. Ами, опитах го това, приятел. Доста работа ще отнеме. Има ли суша около? Торвалд го погледна кисело. Карса, това не ти е Менингалският океан. Друга сме някъде. Дали има суша наблизо? Не се вижда. Чух Силгар да говори за някакъв лабиринт от ония пътища, дето ги използват магиосниците. Казат, че според него всички сме се набутали в такъв. Може и да няма суша тука. Никаква. Гуглата ми е свидетел, никакъв вятър няма също така. И като че ли не се движим в никаква посока, отломките от кораба още са си около в нас. Всъщност той за малко щеше да ни завлече със себе си на дъното. А и това море е пресноводно. Не, не бих искал да пия от него. Пълно е стиня. Никаква риба. Никакви птици никакви признаци на живот, на където и да погледнеш. Жаден съм и гладен. Торвалд изпълзя до вързопа, който беше довлякал. За вода имаме. Храна. Не гарантирам. Карса, ти вашите богове ли призова или какво? Не съм призовавал нищо. Тогава какво те накара да закрещиш така? Сън. Сън ли? Да. Има ли храна? Е. Не съм сигурен, повечето са парцали. Около малка дървена котия. Торвалд закъса плата около котията. На капака има знак. Моранския, мисля. Капакът се отвори. Още вата и десети на глинени топки, с восъчни запушалки на тях. О, бъру да ме пази дано! Отдръпна се боязливо от вързопа. Кълна се в капащия език на гуглата. Мисля, че знам какво са. Не бях ги виждал досега, но съм чувал за тях кой не е. Хеме! Изведнъж Торвал се засмя. Ако Силгар пак се появи да ни преследва, чака го изненада както и всеки друг, който може да ни създаде неприятности. Върна внимателно уплътненията на мястото им и затвори капака. Какво намери? Алхимични муниции. Бойни оръжия. Хвърляш ги за предпочитане колкото може по-далече. Глината се щупва и химикалите вътре избухват. Гледаш само да не се щупи в ръката ти или на крака ти, защото си мъртъв. Малазанците използваха такива в кампанията на Джена Бакас. Вода, моля те. Ей сега! Тук имаше един черпак. Къде? А, намерих го. След миг Торвалд се наведе над Карса и Теблорът бавно започна да пие. По-добре ли си? Да. Още, не за сега. Освободи ме. Затова трябва да се гмурна във водата, Карса. А и трябва да натикам още дървета под сала. Добре. В това странно място като че ли не съществуваше ден и нощ. Небето понякога сменяше цвета си, пласнато сякаш от силни и далечни ветрове, оловните нишки се извиваха и протягаха. Но никаква друга промяна нямаше. Въздухът около сала си оставаше неподвижен, влажен, студен и някак странно сгъстен. Клиновете, приковали варигите на Карса, бяха отдолу, държаха го здраво на място, също като в робския изкуп при силва Лейк. Самите пранги се бяха стегнали здраво. Единственото, което можеше да направи Торвалд, бе да разшири дупките в дъските, през които минаваха веригите, като дълбаеше в дървото с една желязна тока. Месеците на пленничество бяха изтощили силите му. Налагаше се често да си почива, а и токата раздираше дланите му. Но щом бе започнал, Даро нямаше да се предаде. Карса отмерваше времето с ритмичното стържене и скърцане по дървото. Забелязваше как всяка пауза за отдих става все по-дълга. Накрая дишането на Торвалт му подсказа, че е заспал. И тогава единственият спътник на Теблора остана глухият плясък на водата, хлъзгаща се напред-назад по платформата. Въпреки всичките дървета, пъхнати под сала, той продължаваше да потъва и кар се разбираше, че Торвалд няма да успее да го освободи на време. Никога не се беше боял от смъртта. Ала сега знаеше, че Ругал и останалите ликове щяха да изоставят душата му, да я оставят на жадната мъст на онези хиляди отвратителни трупове. Знаеше, че сънят е разкрил истинската му и неизбежна съдба. Неизбежна и необяснима. Кой бе насъскал онези ужасни същества срещу него? Немрящите блори, немрящи деца на равнината, войни и невръсни, пълчища трупове и всички оковани към него. Защо, Водини, главатарю. Къде? А сега щеше да се удави. Тук, в това неведомо място, далеч от родното си село. Жаждата му за слава, клетвите му, всичко това се превръщаше в подигравка, в шепнещ хор от приглушено скърцане, в тихи стонове. Торвалд. А? Какво? Какво има? Чувам някакви звуци. Дару се надигна сепнат, примига и се огледа. Беру да ни пази дано. Какво виждаш? Погледът му се бе приковал в нещо зад главата на Карса Хеме. Изглежда, тук все пак има течение. Макар че представа нямам какво ги предизвиква: Кораби, Карса. Повече от 20 всички замръзнали във водата като нас. Носещи се по теченията отломки. Никакво движение по тях, доколкото мога да видя за сега. Като че ли е имало битка? С много магия, хвърлена от двете посоки. Някакво недоловимо отместване притегли призрачната флотилия в полезрението на Карса с мътно видение в дясно. Корабите бяха в два ясно различими стила. Двадесетина бяха ниски и изящни, дървото беше боядисано в черно макар че от сблъсъците и ударите боята на места се беше улющила и червеният кедър под нея се показваше като зейнали рани. Много от тези кораби бяха затънали ниско във водата, няколко спотопени палуби. Бяха едномачтови, с четвъртити платна, също черни на цвят. Лъщяха на ярката светлина. Останалите шест кораба бяха по-големи, с висока палуба, тримачтови. Бяха направени от истинско черно дърво, небо както личеше от пукнатините и щупаните дъски по широките издути корпуси. Нито един от тези кораби не стоеше водоравно. Всички се бяха наклонили на една страна, два под много стръмни гли. Би трябвало да ги претърсим, каза Торвалд. Все ще се намерят сечива и уражия дори. Бих могъл да доплувам до някой до онзи там да речем. Карса долови колебанието му. Плувай. Какво не е наред? Ами, попритеснен съм, приятел. Май не ми е останала много сила, а и тези вериги на мен. Теблорът дълго не отвърна нищо. Накрая и сумтя. Тъй да бъде, Нищо повече не може да се иска от теб, Торвалт Ном. Дару бавно се извърна и го изгледа. Състрадание ли, Карса Орлонг? Безпомощността ли те доведе до това? Твърде много празни приказки, равнинецо въздъхна теблород. Нищо добро не ти носи това. Плясък във водата, последвано от ядосано мърморене, цапане на ръце и крака. Марморането премина в смях. Торвалд се появи в полезрението му до Сала. Вече знам защо онези кораби са се килнали така. И Теблорът видя, че Торвалд стои и че водата стига едва до гърдите му. Мога да ни издърпам вече. Това показва, че ние сме били носени от течението, а не те. Има и още нещо. Какво? Да хвана веригите на Карса и започна да тегли Сала. Всички тези кораби са заседнали по време на битката. Мисля, че повечето ръкопашен бой всъщност е бил между корабите до гърдите във водата. Как го разбра? Навсякъде около мен има трупове Карса Орлонг. Трият се в пръстците ми. Въргалят се в пясъците доста неприятно усещане, да ти кажа. Издърпай един. Да ги видим тези войни. Всичко по реда си, Теблор. Почти стигнахме. Ай тези тела са, а, доста меки. Бихме могли да намерим нещо по-разпознаваемо, ако е останал някой на кораба. Ето. Готово. Салът леко се блъсна в корпуса. Вече стигнахме. Почакай да се кача горе. Карса чупах тенето му, хлъзгането на босите му стъпала по дървото, най-сетне последвано от приглушено тупване. След това тишина. Торвалт ном. Нищо. Краят на сала зад главата на Карса пак се блъсна в корпуса на кораба и започна да се носи покрай него. Заля го студена вода и Карса потръпна, но не можеше да направи нищо. Торвалт Ном. Никакъв отговор. От гърлото на Карса се изтръгна смях, някак странно откъснат от него. Щеше да се удави във вода, която, ако можеше да се изправи, щеше сигурно да стигне не по-високо от бедрата му стига да останеше време за това. Торвалд Ном навярно беше убит странна битка, щеше да е, ако наистина нямаше оцелели и сигурно сега някой или нещо го гледаше отгоре и съдбата му висеше на косъм. Чута тръне на крака, после глас. Къде? О! Торвалд Ном. Кретащи, уморени стъпки по палубата на кораба. Прощавай, приятел. Май съм припаднал. Ти ли се изсмя преди малко? Аз. Какво намери? Не кой знае какво, но все пак. Петна от кръв засъхнала. Следи по тях. Този кораб е обран до шушка. Гуглата да те вземе. Потъваш. И не мисля, че можеш да ми помогнеш с нещо, равнинецо. Остави ме на съдбата ми. Вземи водата, оръжията ми. Но Торвалд се появи отново, с в ръце. Провря го под планшира до високия нос и скочи във водата. Задъхан, успя да го пъхне под веригите и стегли го и поднови усилието си от другата страна на сала. После трети път близо до лявото стъпало на Карса, после още една примка в другия край. Какво правиш? Без да му отговори, Торвалд се качи на палубата и издърпа въжето. Тишината се проточи, после Карса чу горе стържене и въжето бавно започна да се изпъва. Главата и раменете на Торвалд изникнаха пред очите му. Беше смъртно пребледнял. Най-доброто възможно – Приятел. Може да има малко отайка, надявам се да не е много. След малко ще те погледна пак. Не се бой, няма да те оставя да се удавиш. Отивам да погледам пак кучите синове, не може да са обрали всичко. И отново изчезна. Теблорът зачака. Трепереше морето бавно го обгръщаше. Водата бе стигнала до ушите му, заглушаваше всички други звуци, освен плясъка на вълните. Гледаше как четирите връзки на въжето бавно се изпъват над него. Трудно му бе да си спомни за времето, когато ръцете и нозете му можеха да се движат неоковани, когато раздраните му китки не бяха познавали жестоката желязна хватка на прангите, когато не бе изпитвал дълбоко в съсухраното си тяло тази неизмерима слабост, уязвимост, скръвта, течаща в жилите му рядка като вода. Притвори очи и усети как умът му пропада. Далече. Далече. Урогал, отново заставам пред теб. Пред тези ликове в скалата, пред моите богове. Урогал. Не виждам пред мен да стоите блор. Не виждам воин да гази през враговете си и да жене души, не виждам мъртъвците, струпани на грамади по земята, многобройни като стадо бедерини, хвърлено в пропаста. Къде са даровете ми? Къде е този, който твърди, че ми служи? Оругал. Ти си Бог, жаден за кръв. Истина, която радва духа на всеки воин Теблор. Имен. Някога. Но, Уругал, вече не съм сигурен. Кой е застанал пред нас? Не е ли войн теблор? Не е ли мой слуга? Уругал. Какви са тези бедерини, за които спомена? Къде в земите на теблор? Карса. Карса трепна. И отвори очи. Торвалт слизаше във водата метнал през рамо някаква турба. Стъпалата му докоснаха сала и го натиснаха още малко. Водата защипа ушите на карса. Турбата издранча, щом дребният мъж я смъкна на сала и бръкна вътре. Де се чива, карса. Де се чива за корабен ремонт. Извади се кач и чук, Теблорът усети как сърцето му заби лудо в гърдите. Торвалто приа острието на секача върху една от брънките и заудря с чука. Десетина замаха ударите тяха в стения въздух и варигата се щупи. Собствената й тежест бързо я повлече през желязната пранга, тя изшумоля тихо във водата и замина на дъното. Карса се опита да раздвижи ръката си и го прониза непоносима болка изпъшка и умът му потъна в мрак. Събуди се от нови удари, долу до дясното му стъпало, последва нова вълна, тътнеща в ушите му болка, а през нея смътно и едва доловимо се чу гласът на торвалт. Си тежък, Карса. Ще трябва да направиш невъзможното. А това значи да се обърнеш, да се надигнеш на четири крака, да се изправиш. Да вървиш. Гуглата да ме вземе дано, прав си. Ще трябва да измисля нещо друго. Никаква храна няма на тоя проклет кораб. Силен трясък и съскане на смъкващата се във водата верига. Ето, свободен си вече. Не бой се, вързах въжето за самата платформа, няма да потънеш. Свободен. Какво изпитваш? Все едно ще те попитам за това след няколко дни. И все пак си свободен, Карса. Обещах ти го, нали? Нека да не се говори, че Торвалт Ном не държи на своята. А, хеме, нека да не се казва, че Торвалт Ном не се бои отново начало. Много приказки изръмжа Карса. Прав си, много са. Опитай да се раздвижиш поне. Опитвам се, сгани дясната си ръка. Опитвам се да го направя вместо теб, бавно. Ако изгубя съзнание, не спирай. И същото го направи с другите ми крайници. Усети как ръцете на Ном го стиснаха за китката и мракът отново милостиво го погълна. Когато се съвзе, под главата му бяха напъхани вързопи прогизнал плат. Лежеше на една страна, със свити ръце и крака. Болеше го всеки мускул и всяка става, но болката беше тъпа и някак странно далечна. Бавно вдигна глава. Все още се намираше на платформата. Въжетата, които я държаха за корабния нос, бяха предотвратили потъването й. Торвалт Ном не се виждаше никъде. Призовавам кръвта на теблор за шепна карса. Всичко, което е останало в мен, да се напрегне сега, да ми даде сила. Освободен съм. Не се предадох. Войната остава. Остава. Опита се да раздвижи ръце. Остра, пулсираща болка, но поносима. Размърда крака и изохка от огъня жегнал бедрата му. Микна замайване, заплашващ отново да го хвърли в забрава. Но отмина. Опита да се надигне. И най-малкото помръдване бе изтезание, ала той отказа да се предаде. Обля го студена пот. Цялото му тяло се разтресе. Той стисна очи и продължи да се бори. Представа нямаше колко време е минало, но вече седеше и, щом го осъзна, се стъписа, седеше с цялата си тежест на таза, а болката заглъхваше. Вдигна ръце, изненадан и малко оплашен от лекотата им, ужаси се, като видя колко са тънки. Огледа се. Разбитите кораби си стояха все така, дървени отломки се бяха струпали около тях като салове. Разкъсани останки от платна висяха от малкото оцелели мачти подървения обков на носа, извисил се над него, имаше резба, човешки фигури, вкопчени в битка. Фигурите бяха дългокраки, стояха на кораби, много наподобяващи тези наоколо. Но враговете им като че ли не бяха собствениците на другите кораби тук, в резбата техните бяха по-малки и много по-низки. Войните много приличаха на теблор, с яки ръце и крака и с големи мускули, въпреки че бяха по-низки от враговете си. Водата се раздвижи. Над повърхността се показа лъскаво черното ловище с остри перки, надигна се пред очите му и отново се скри. Изведнъж се появиха още и водата между корабите се завихри. В това море все пак имаше живот и беше дошъл да се храни. Платформата под Карса се разтърси и той залитна и се хвана за ръба и с лявата си ръка. рязък удар и разкъсваща болка, но ръката му удържа подут труп изплува до сала. После се появи черна лъскава грамада, без зъба, зяпнала широко уста се понесе над водата и погълна трупа. Малко сиво око зад бодливите мустаци блесна пред очите на Карса и рибата отплува. Окото се извърна да го проследи. Карса нямаше достатъчно време да види трупа, за да прецени дали е сръст колкото него или колкото равнинеца торвалт Ном. Но огромната риба можеше да глътне и него толкова лесно, колкото трупа. Трябваше да се изправи. А след това да се изкатери. И гледаше как друго огромно черно толовище изригна от водата до близкия кораб. Толовище дълго почти колкото самия кораб трябваше да го направи бързо. Много бързо. Чу стъпки над себе си и Торвалд Ном се наведе от палубата. Трябва да. Бару да те благослови, Карса. Можеш ли да се изправиш? Тези морски вълци са по-големи от акулите и май са още по-гадни. Ето един току-що скочи зад гърба ти обикаля, дебне те. Изправи се, хвани се въжетата. Карса кимна и посегна към най-близкото въже. Взрив във водата зад него. Платформата се разтърси, Разхвърчаха се трески. Торвалд изкръщя отгоре предупредително. И кар се разбра, без да поглежда през Рамо, че едно от съществата току-що се е надигнало, проснало се е върху сала и го разцепило на две. Въжето беше в ръката му. Той го стисна здраво, после и с другата ръка. Водата го заля до бедрата. Урогал. Гледай, Измъкна краката си от кипналата вода и се закатери нагоре. Въжето се люшна и го отхвърли към корпуса. Кар се изпъшка, но не се пусна. Карса. Сви краката. Теблорът погледна надолу и видя една невероятно огромна паст, зейнала и надигаща се под него. Две ръце го стиснаха за китките. Карса изкрещя от болка в раменете и бедрата и се дръпна нагоре с едно единствено отчаяно усилие. Остата се затръшна сред млечния воден въртоп. Коленете му се удариха в парилото, карса залази отчаяно нагоре. Успя да прехвърли тежеста си и тупна тежко на палубата. Несекващите крясъци на Торвалг го накараха да се надигне. И видя, че Дару се мъчи да вдигне някакво подобие на копие в едва разбираемите му викове, като че ли ставаше дума за въже. Карса се огледа и видя, че за задния край на копието е завързана тънка нишка и спъната по палубата до намотаното въже почти и на ръка разстояние от него. Простена и запълзяна там, докопа го и го повлече към носа. Върза го веднъж, два пъти чу гръмката рогътня на Торвалд и въжето запълзя навън. Не мислеше, че тънкото въже ще издържи. Сниши се под него, щом последната намотка се изплъзна от ръцете му, изплющя и се изпъна. Шхуната изкърца, носът и се наклони, после се разтърси и заора напред по песъчливото дъно. Торвал се надигна до Карса и каза задъхано: Богове подземни, не мислех, че дано да издържи. Ако издържи, няма да гладуваме. Да, изобщо няма да гладуваме плесна карса по гърба и изведнъж дивашката му усмивка се стопи. Олеле! Карса бавно се изправи. Краят на харпуна се виждаше точно пред тях, сечеше като клин пенестите вълни право към един от големите тримачтови кораби. Стържещият звук по чхуната изведнъж спря и тя се люшна напред. Към кармата – Карса. Назад Торвалд понечи да го дръпне, отказа се, изруга и затича през глава назад. Задъхан, като се мъчеше да надвие вълната от мрак, теблорът тръгна, залитайки след него. Не можа ли да удариш някоя по-малка? Сблъсъкът накара и двамата да се проснат на дъските. Ужасен трясък разтърси шхуната и изведнъж от всякъде ги заля вода избиваше нагоре през люковете, нахлуваше през бордовете. Гредите от двете страни на корпуса се пръснаха и се разтвориха като гигантски пръсти. Карса се замята в дълбоката до кръста вода, стъпи на някакви дъски и успя да се изправи. Точно пред него сред побеснялата вода подскачаше собственият му кръвен меч. Той го сграбчи, десницата му се стегна около познатата ръкохватка. Душата му се извиси и заликува, а от гърлото му се изтръгна бойният вик на урит. Торвалд зашляпа до него. Ако и това не смрази сърчицето на тая рибка, нищо няма да може. Хайде, трябва да се покатерим на проклетия кораб, че идат още рибоци. Двамата загазиха напред. Корабът, в чийто борт се бяха натресли, се беше килнал на другата страна. Шхуната се беше врязала в корпуса му и бе отворила огромна дупка носът и въжето на харпуна, изпънато напред, се скриваха някъде в трюма. Грамадният съд бе заседнал здраво и сблъсъкът не го беше измъкнал от плена на песъчливото дъно. Щом се приближиха до зейналия отвор, усетиха някъде вътре, дълбоко в трюма, дивашки тласъци. Гуглата да ме вземе, измърмори невярващо Торвалд. Това нещо е минало през дупката. Дали пък не я е пробило то? А? Заклещило се е там, ако питаш мен. Май ще трябва да го довършим. Това го остави на мен, израмжа Карса. На теб. Та ти едва стоиш на. Все едно. Ще го убия. Е, не мога ли да погледам поне? Не. Щом настояваш. В корпуса имаше три нива, доколкото можеха да видят. Най-долното включваше самия трюм, другите две палуби бяха пригодени за хора от равнината. Трюмът беше наполовина пълен с товар чували, бали и бурета, които се поклащаха над нахлулите през пробойната мътни вълни. Карса нагази в дълбоката до кръста вода и тръгна към трясъците дълбоко навътре. Завари огромната риба да се мята на второто ниво, в кипналата вода, едва покриваща глезените на теблора. Парчета на трошено дърво стърчаха от огромната й глава, шуртеше кръв и правеше пяната наоколо розова. Беше се превъртяла на една страна, оголила гладкия си сребрист корем. Карса заби мече си в корема й. Огромната опашка се изви и го шибна със силата на конски ритник той изхвърчава въздуха и се натресе с гръб в извитата стена на корпуса. Свлече се в кипналата вода, примига да махне капките от очите си и загледа пред смъртните гърчове на рибата. Торвалд най-сетне се появи до него. Все още си адски бърз, Карса не можах да те стигна. Но виждам, че си извършил подвига. Ха, в тези товари май има храна, но Карса не чу повече. Умът му отново потъна в мрак. Събуди се сред вонята на гниеща риба, тежко надвиснала в спарения въздух. Успя да види в полуздрачато ловището на мъртвата риба, с разпран корем и вече побеляла. Някъде над него, много далече, се чуваха стъпки. Далече зад рибата и вдясно се виждаха стъпала, които водеха нагоре. Карса взе мече си и като се мъчеше да не повърне, запълзя към стълбите. Най-сетне излезе на средната палуба. Нашарената и от магия повърхност беше силно наклонена и вървенето беше трудно. Чувалите и буретата бяха струпани при долния парапет, спреметнати през борда въжета. Войнат спря при люка да си поеме дъх и се огледа за Торвалт Ном, но от него нямаше и помен магията бе изровила в дъските дълбоки жлебове. Никъде не се виждаха човешки тела и по нищо не можеше да се разбере как се изглеждали собствениците на кораба. Черното дърво, което сякаш излъчваше мрак, беше от непознат вид, без никаква резба или друга украса. По някакъв странен начин това го успокои. Най-сетне Торвалд Ном се появи при долното перило беше успял да свали веригите от прангите си и бяха останали само железните гривни на китките и глезените му. Дишеше тежко. Карса се надигна и се подпря на мече си. А, моят приятел Великанът. Свестил си се. Слабостта ми сигурно те отчаява избоботи Карса. Трябваше да се очаква след всичко, което преживя. Намерих храна. Ела да хапнем, карса, и ще ти разправя за откритията си. Теблорът бавно закрета надолу по килнатата палуба. Торвал ти голям самун черен хляб и почна. Намерих лодка, сгребла и платно, тъй, че няма да останем жертви на това безкрайно затиши. Имаме вода за десетина дни и ако пестим, няма да сме гладни, Колкото и бързо да се връща апетитът ти. Карса взе хляба от ръката му и започна да го къса на малки залъци. Зъбите му се бяха поразклатили и не вдъхваха надежда за нещо повече от леко дъвчене. Хлябът беше сладък, с парчета от някакъв плод и с вкус на мед. Едва преглът на първия залък. Торвалт му подаде мях с вода и продължи монолога си. Лодката е с пейки, стига за 20 на души. Широко е за хора от равнината, но едната ще трябва да я откъртим, да се отвори малко място за краката ти. Ако се наведеш над планшира, можеш да я видиш. Гледах да понатоваря каквото ще ни трябва. Ако искаш, мога да проуча и някой от другите кораби, макар че имаме повече от достатъчно. Няма нужда прекъсна го карса. Давай да се махаме от тука колкото може по-бързо. Торвалд го изгледа с присвити очи и кимна. Разбрано. Карса, ти твърдиш, че не си призовал онази буря. Добре. Ще трябва да ти повярвам, във всеки случай нямаш спомен да си го правил. Но си мислех за този ваш култ, тези седем лика в скалата или както там ги наричате. Те имат ли свой лабиринт? Селение различно от света, в който живеем двамата степ, което да обитават. Карса преглътна още един залък. Не съм чувал нищо за тези лабиринти, за които говориш, Торвалт Ном. Седемте обитават в скалата и в света на сънищата на Теблор. Свят на сънищата. Торвалт махна с ръка. Това тук не прилича ли на този свят на сънищата, Карса? Не, Ами ако е наводнен, Карса се намръщи. Напомняш ми за Байрод Гилд. Думите му бяха безсмислени. Светът на сънищата на Теблор е място без хълмове, мъхове и лиши и покриват полузаровени канари. Снегът се струпва на преспи и го извайват ледени ветрове, а в далечината тичат на стада зверове с кафява козина. Ти самият посещавал ли си го? Карса свира мене. Тези описания ни ги дават шаманите. Поколеба се, после продължи. Мястото, което посетих аз, беше. Замълча и поклати глава. Различно. Място на цветни мъгли. Цветни мъгли. А боговете ви там ли бяха? Ти не си теблор. Не съм длъжен да ти казвам повече. Вече казах твърде много. Добре, добре. Просто се опитвах да определя къде сме. Къде сме? В море сме. И няма суша. Е, да. Но кое море? Къде е слънцето? Защо няма нощ? Вятър. Коя посока трябва да изберем? Няма значение коя посока. Всяка посока. Карса се надигна от балата, на която седеше. Ядох достатъчно. Хайде да свършваме стоварането и да се махаме. Както кажеш, Карса. С всеки ден се чувстваше по-силен и удължаваше смените си на греблата. Морето беше плитко и плоскодънната лодка неведнъж засядаше в наноси ала за щастие те бяха от пясък и не повреждаха корпуса. Огромните риби ги нямаше, нямаше и никакъв друг признак на живот, освен по някое самотно, застинало сред водата дърво без кора и клони. Силата на карса се връщаше, но запасите им от храна бързо се стопяваха и макар, че никой не проговаряше за това, отчаянието се бе превърнало в невидим спътник, в трето присъствие, което ги караше да мълчат беше ги оковало като онези, които ги бяха пленили, и призрачните му вери ги натежаваха все повече. В началото отбелязваха дните с редуването на сън и будуване, но този ред скоро се наруши, след като Карса почваше да гребе, когато Торвалд заспиваше. Скоро започна да става ясно, че Теблорът се нуждае от все по-малко почивка, а Торвалд от все повече и повече. Последното буре с вода бе пълно едва една трета. Карса беше на греблата, те бяха като играчки. Торвалд се беше свил под платното и спеше неспокойно. Болката почти изчезнала от раменете му, макар да се задържаше все още в краката му. Карса гребеше механично, без да мисли за нищо, без да следи как тече времето. Единствената му грижа бе да поддържа постоянен курс, доколкото можеше да определи, след като нямаше никакви ориентири. На нищо не можеше да разчита, освен на дирята на самата лодка. Торвалд отвори очи с кръвясали, червени кръгове около тях. Отдавна беше изгубил приказливостта си. Карса подозираше, че е болен от доста време, не бяха говорили. Дароджистанецът бавно се надигна. И се вцепени. Имаме си спътници. Гласът му бе хриплив. Карса прибра веслата и се обърна. Към тях се носеше голям тримачтов в черен кораб с два реда гребла, бляскащи над млечно-бялата вода. Зад него, до самия хоризонт, се проточваше тъмна права линия. Теблорът хвана мече си и бавно се изправи. Това е най-странният бряг, който съм виждал, промърмори Торвалд. Де да можехме да го стигнем без компанията си. Стена е рече Карса. Права стена. Пред която има нещо като нисък бряг. Погледът му се върна към приближаващия се кораб. Като онезие, дето са ги обкръжили нападателите. Така си е, само че е някак по-голям. Флагмански, според мен. Само че не виждам флага. На високия мостик вече се различаваха човешки фигури. Високи, макар и не колкото Карса, и много по-тънки. Не са човешки същества мармори Торвалд. Карса не мисля, че ще са приятелски настроени. Само предчувствие забележи. Но все пак. Видях един от тях отвърнат еблорът. Полуисипан от корема на огромната риба. Брегът подскача от вълните, Карса. Това са отломки отломки от, от цял един свят. Както подозирах, на това море не му е мястото тук. Но има кораби. Да. Което значи, че и тяхното място не е тук. Кар са сви безразлично рамене. Имаш ли си оръжие, Торвалт Ном? Харпун. И чук. Що, няма ли да се опиташ първо да преговаряш? Карса не отвърна нищо. Двата реда гребла се бяха надигнали от водата и вече висяха неподвижно над вълните, а огромният кораб се плъзгаше към тях. После греблата изведнъж се спуснаха, загребаха, водата закипя и корабът забави и спря. Надолу запълзя въжена стълба, но Карса, смече си, стегнат през рамото, вече се катереше по корпуса, не липсваха места, съхващане и стъпване стигна парапета и се преметна през него. Краката му стъпиха на палубата и той се изправи. Срещу него полукръг сивокожи войни. По-високи от децата на равнината, но с една глава по-низки от него. На бедрата им висяха криви мечове. Облеклото беше ушито от някаква кожа с къс косъм, тъмна и лъскава. Дългите им кафяви коси бяха сплетени на многобройни тънки плитки. Очите им бяха дръпнати и някак пъстри. За тях, по средата на кораба, се виждаше грамада отсечени глави, няколко на равнинци, но повечето с черти като на сивокосите войни, макар и чернокожи. Ледени тръпки полазиха по гърба на Карса, щом видя как безбройните очи на отсечените глави се вторачиха в него. Един от сивокосите войни изръмжа нещо. Изражението му беше презрително като тона му. Торвалд се хвана за парапета зад Карса. Заговорилият като че ли очакваше от тях някаква реакция. Тишината се проточи, после сивокосите се озъбиха и водачът им излая някаква команда и посочи палубата. «А, иска да му паднем на колене», Карса рече Торвалд, мисля, че май трябва да. Не коленичих, докато бях окован и израмжа Карса. «Защо да го правя сега?» защото ги преброих шест, а кой знае още колко има долу и стават все по-сърдити. Шест или 60 прекъсна го Карса. Не знаят как се бият теблорите. Как можеш да? Бронираните десници на двама от наежените си вокожи войни посегнаха към дръжките на мечовете и кръвният меч и свистя и посече хоризонтално през целия полукръг. Плисна кръв, тела полетяха през ниския парапет. На мостика останаха само Карса и Торвалд, ном на крачка зад него. Седмината войни долу на палубата се отдръпнаха, извадиха оръжията си и запристъпваха напред. Бяха в обхвата ми отвърна карса на неизречения въпрос на Даро. Така разбрах, че не знаят как се бият теблорите. Сега гледай как ще завзема този кораб. И изрева, и скочи сред враговете си. На сивокосите не им липсваше бойно умение, ала то не им помогна с нищо. Карса вече знаеше какво е да загубиш свободата си. Нямаше да го приеме повече. Яроста му бе кипнала от искането да коленичи пред тези хилави, жалки същества. Шестима от седмината войни паднаха. Последният изкрещя, обърна се и побягна към зейналата врата в другия край на палубата. Спря, свали грамаден харпун от куката до нея, обърна се и го хвърли срещу карса. Теблорът го хвана с лявата си ръка, скочи напред и посече война на прага. Сниши се, смени оръжията в ръцете си харпунът в дясната ръка и кръвният меч в лявата и скочи в тъмния коридор. Две стъпки надолу беше широкият камбус с дървена маса в средата. Видя втора врата в другия край, мина през тесния проход зад нея, с каюти от двете страни, след това дръпна една резбована врата, която изкърца жално. Четирима срещу него. Вихър от удари. Карса блокира с хърпуна и размаха кръвния меч. След няколко мига четиримата вече издъхваха върху лъснали от кръв пот. Пети Сивокош вокош седеше в дъното на помещението, вдигна ръце и във въздуха блесна магия. Озъбен Карса се понесе напред. Магията извистя като мълния, пръсна се и след миг острието на Харпуна прониза седналия и го прикова за облегалката на стола. Сиво лице, замръзнало в неверие, и очи, за сетен път приковани в неговите, преди животът да ги напусне. Урогал! Виж яроста на теблор! Тишина последва кантящите му думи. После остана само тупкането на капките кръв по плъстената пътека. Хлад прониза Карса като дъха не е нещо неведомо и безименно, ала изпълнено с гняв. Той изръмжа, оттърси го от себе си. И се огледа. Стените на каютата бяха от същото черно дърво. На куките мъждукаха светилници. По масата бяха разхвърлени карти и скици с непонятни за теблора рисунки. Шум от към вратата. Карса се обърна. Торвалд Нон пристъпи вътре, огледа проснатите по пода тела и очите му се спряха на седналата фигура, прикована от острието на харпуна. За гребците не се налага да се безпокоиш. Роби ли са? Ще ги освободим. Роби ли? Торвалд свира мене. Не мисля. Нямат вериги, карса. Забележи, че нямат и глави. Както вече казах, не мисля, че трябва да се безпокоим. Приближи се до масата, за да огледа картите. Хеме! Нещо ми подсказва, че нещастните кучи синове, които току-що изби, са се изгубили също като нас. Били са победителите в морската битка то пък голямата полза. Кар се изтръска кръвта от меча си и си поедах. Не прегъвам коляно пред никого. Аз щях да го прегъна два-три пъти, това сигурно щеше да ги задоволи. Сега обаче сме в толкова неведение къде сме, колкото и преди да го видим тоя кораб. А и двамата не можем да се оправим с толкова голям съд. Щяха да направят с нас същото като с гръбците, заяви Карса. Вероятно. Погледът на Ном се спря на един от труповете в краката им и той бавно се наведе над него. Варвари ще да са тия? О, по мерките на Даруде. Тюленска кожа? Явно са мореплаватели. И нанизи с ногти, зъби и раковини. Онзи в капитанския стол макли беше. Да? Не ги разбирам такива войни. Защо не използват мечове или копия? Магията им е жалка, но изглеждат толкова сигурни в нея. И виж му изражението Изненадан! Да? Торвалд го погледна през рамо. Самоуверени са, защото обикновено действа. Повечето нападатели не оцеляват, като ги удари магия. Разкъсва ги. Карса закрачи към вратата. След миг Торвалд го последва. Върнаха се на задната палуба. Карса започна да смъква дрехи и оръжие от въргалящите се трупове, да реже уши и езици, преди да хвърли голите тела през борда. Дароджистанецът го погледа мълчаливо. После пристъпи до купчината отрязани глави. Следят всичко, което правиш. Непоносимо е, Смъкна кожената обвивка от вързопа в краката си, загърна я около най-близката отсечена глава и я затегна здраво. Тъмнината ще им приляга по-добре, предвид всички неща, които. Карса се намръщи. Защо го казваш това, Торвалт Ти самият какво би предпочел да виждаш нещата около себе си или тъмница? Тези тук са Тайст Анди. Само няколко не са. А тези няколко твърде много приличат на мен. Кои са тези Тайст Анди? Просто народ. Има от тях в освободителната армия на Каладанбруд, на Джена Бакас. Древен народ, разправят. Все едно, поклонници са на тъмнината. Изведнъж изтощен, Карса седна на стъпалата на мостика. Тъмнината. Там, където човек остава сляп. Странен избор за преклонение. Може би най-реалистичният от всички отвърна даро, докато увиваше поредната отсечена глава. Колко от нас се кланят пред някой бог в отчаяната си надежда, че ще можем някак да предопределим съдбата си? Молитвата ни пред този познат лик изтласква ужаса от неизвестното на неизвестното, каквото е бъдещето. Кой знае, може би тези тайст анди са единствените сред всички нас, които виждат истината, истината, която е забвени. Извърнал лучи, вдигна поредната чернокожа дългокоса глава. Добре, че тези окаяни души нямат гърла, за да мълвят иначе двамата с теб щяхме да се замесим в много гаден спор. Съмняваш се в собствените си думи, значи. Винаги – карса. На по-земно ниво думите са като боговете средство, с което да се пазиш по-далече от ужаса. Сигурно ще ме гонят кошмари за това, докато грохналото ми от старост сърце най-сетне не се пръсне. Безкраен нис от глави, взиращи се в теб с очи, знаещи твърде много, така че ги увиваш в тюленска кожа и тък му увиеше една хоп. Появи се друга. Думите ти са пълна глупост. Така ли? А ти колко души си предал на мрака, Карса? Теблорът присви очи. Не мислят, че са намерили мрак. След миг извърна глава, поразен от онова, което изведнъж бе осъзнал. Допреди година щеше да убие всеки, който му кажеше това, което му беше казал Торвалд. Стига да схванеше намерението да го уязвят нещо само по себе си невъзможно. Допреди година думите бяха без жила, тромави и побрани в един прост, макар и малко загадачен свят. Но тази слабост бе на самия Карса, не беше присъща за Теблор, та нали Байрод Гилд го беше жилил с толкова остри думи, постоянен извор на присмех за умния войн, макар че Карса може би ги притъпяваше с това, че не осъзнаваше намерението им. Безкрайните думи на Торвалд, но не, не е само това всичко, което бе изпитал Карса, откакто бе напуснал селото си, беше послужило като урок за това колко сложен е светът. Лукавството се бе оказало отровна змия, хлъзгаща се невидима в живота му. Зъбите и много пъти се бяха забили дълбоко, Ала той ни веднъж не беше разбрал происхода им, ни веднъж не бе осъзнал източника на болката. Самата отрова се бе просмукала дълбоко в него и единственото, с което отвръщаше, когато отвръщаше, беше жестокоста, често пъти безцелна, изригваща във всички посоки. Тъмница. И живот в слепота погледът на Карса се върна на дребния дъру, който увиваше глава след глава. А кой смъкна парцала от моите очи? кой пробуди Карса Орлонг, сина на сънък? Урогал. Не, не урогал. Знаеше го със сигурност, защото онзи неземен гняв, който бе усетил в корабната кабина, онзи леден дъх, който го бе пронизал, това беше от неговия бог. Яростна злоба, спрямо която Карса се беше оказал странно. Безразличен. Седемте лика в скалата никога не говореха за свобода. Теблор бяха техните слуги. Техните роби. Зле изглеждаш, Карса промърмори Торвалд. Извинявай за последните ми думи. Няма защо да се извиняваш, Торвалд Ном. Карса се надигна. Трябва да се върнем на. Спряха го първите капки дъжд. След малко палубата закипя. Млечно сив, слузест, дъжд. Уф, изпъшка торвалт. Ако това е слюнката на някой бог, определено е гадна. Водата вонеше на гнило. станецът изрога и припряно започна да събира вързопите с храна и меховете с вода, за да ги смъкне в лодката. Карса обходи за последен път палубите и огледа оръжията и бронята, които беше свалил от сивокожите трупове. Намери рафта за харпуни и прибра останалите шест. Дъждът се усили, вдигаше сиви непроницаеми стени от всички страни на кораба. Нагазили в трупащата се слуз, Карса и Торвалт натовариха бързо лодката и потеглиха. След няколко минути корабът се изгуби от погледите им дъждът позатихна. Още пет замаха с веслата и съвсем излязоха от него, озоваха се отново сред затихналото море, под ясно небе. Странният бряг вече се виждаше напред и бавно се приближаваше. На командния мостик на огромния кораб, няколко мига след като плоскодънната лодка с двамата си пътници се шмугна зад пелената на калния дъжд, от слуста се надигнаха седем смътни, почти безтелесни фигури. С потрошени кости, са рани, от които не кървеше нищо, фигурите се заизвиваха в сумрака, неуверени, че ще успеят да се вкопчат в реалността, в която бяха нахлули. Една от тях и е ядно и съска. Всеки път, щом се опитаме да стегнем възела, той го срязва, довърши да друга с горчивина. Трета заситни по палубата, спря и изрита небрежно един захвърлен меч. Провалът е заради тайст, е дори схриптя тя. Ако ще се налага наказание, то трябва да е в отговор на тяхната наглост. Не ние ще го налагаме сряза я първата. Не ние дърпаме конците в този план. Нито тайст е дур. Все едно, всеки си има своя задача. Карса Орлонг все още е жив и трябва да е единствената ни грижа. Започва да познава съмнението. Все едно, пътят му продължава. Нам се пада сега с малкото сила, която можем да разпрострем, да го насочим по пътя. До тук успехът ни беше нищожен. Лъжа. Разбитият лабиринт се пробужда отново. Разбитото сърце на Първата империя започва да кърви не повече от тънка струйка за сега, ала скоро ще се превърне в потоп трябва само да насочим избрания ни воин по вярното течение. А дали ще е по силите ни, щом са толкова ограничени? Ще разберем. Подгответе се. Берок прасни шепата от атаралска прах в каютата лабиринтът на магиосника Тайст Едор стои отворен, а точно тук бързо ще се превърне в рана. В разширяваща се рана. Още не е дошло времето за такива разкрития говорещият изведнъж надигна глава и сякаш задуши във въздуха. След миг заяви. Трябва да побързаме. Преследват ни. Другите се извърнаха към него и той кимна в отговор на безмълвния им въпрос. Да. Родственици са подирите ни. Покрай масивната каменна стена се бяха струпали отломки от цял един континент. Сред наносите се мяркаха изтръгнати от корени дървета, грубо одялани дънери, дъски и летви, части от фургони и коли. Пространството между тях бе запълнено с пластена трева и гнили листа, като просторна равнина, която се гънеше, надигаше се и се спускаше над вълните. Стената едва се виждаше на места, толкова висок бе наносът. Торвалд ном стоеше на носа, кар се гребеше. Не знам как ще се доберем до тази стена. Май ще е по-добре да прибереш веслата, приятел, иначе ще се заклещим в тази бъркотия, а и морски вълци са мяркат наоколо. Карса забави лодката. Корпусът леко се хлъзгаше по край безбрежния килим от плавей. След няколко мига стана ясно, че течение има и че ги тегли по ръба. Хеме Първото за това море измърмори Торвалд. Мислиш ли, че е някакъв прилив? Не отвърна Карса, след като погледът му проследи странната брегова ивица. Пробив в стената е. Можеш ли да видиш къде е? Мисля, че да. Течението вече ги тегляше по-бързо. Карса продължи. В бреговата линия има вдлъбнатина. И много дървета и трупи са се набутали там, където трябва да има стена. Не чуваш ли бученето? Да, вече го чувам. Гласът на Дару бе напрегнат. Той се изправи и вдигна ръка над очите си. Виждам го. Карса, по-добре да. Да, по-добре да го избегнем. Теблорът отново хвана греблата и загреба надалеч от плаващия бряг. Водата около тях се завихри. Карса, извика Торвалд. Има хора близо до протока. Виждам останки от лодка. Пробиват в масивната стена бе вляво от Карса, който се мъчеше да извлече лодката през течението. Погледна на там, където му сочеше Торвалд и изръмжа търговецът на роби и хората му. Махът ни. Карса спря да гребе с лявото весло. Не можем да надвием това течение. Лодката се завъртя. Все по-силно става. Мисля, че точно това е сполетяло лодката на Силгар. Успели са да я спрат при устието и междувременно са я разбили. Трябва да избегнем това, Карса. Ако можем, тогава си отваряй очите за плаващи дървета, отвърнате блорат и насочи лодката към брега. Въоръжени ли са равнинците? Не, доколкото виждам. Изглежда са, хеме, много закъсали. Стъпили са на едно островче от дървени трупи. Силгар, Дамиск и още един. Борук, мисля. Богове, Изпосталели са от глад, Карса. Вземи харпун и израмжа теблорът. Гладът може да ги тласне към нещо отчаяно. Още малко до брега, Карса. Почти стигнахме. Корпусът по тях изкърца и се разтърси, щом течението ги повлече по край ръба. Торвалт скочи върху дърветата с въжето в едната ръка и харпуна в другата. Карса се обърна и видя тримата натийци боязливо присвити. Не само не направиха опит да помогнат, а дори отстъпиха колкото можеше на островчето от Грохотът на изливащата се преспробива, вода все още беше далечен, но по-близо се носеше опасно пращене и пукане на носът от дървени отломки се разпадаше. Торвал двър за лодката и Карса стъпи на брега, с кръвния меч в ръка и изгледа свирепо силгър. Търговецът на роби се дръпна още половин крачка назад. До тримата измършевели мъже лежаха останките на четвърти с оглозгани кости. Теблор, заговори умолително Силгар. Трябва да ме изслушаш, Карса бавно пристъпи към него. Мога да спася всички ни. Торвалд го стисна за ръката. Изчакай, приятел да го изслушаме тоя кучи син. Готов е да каже всичко из ръмжа Карса. Все пак. И слушай ме, Карса Орлонг, викна Дамиск. Този остров се разпада всички, трябва да се качим на лодката ви. Силгар мак може да отвори портал. Но не и ако се дави. Разбираш ли? Може да ни измъкне от този свят. Карса. Дърветата под краката на Торвалд се разместиха, той залитна и стисна още по-здраво ръката на Карса. Карса го изгледа. Вярваш ли на Силгар? Разбира се, че не. Но нямаме избор, не вярвам да оцелеем, ако се пуснем с лодката по течението. Та ние дори не знаем колко висока е тази стена. Пропадането от другата страна може да е безкрайно. Карса, ние сме вооръжени, а те не. Освен това, са твърде слаби, за да ни създадат главоболия. Виждаш го, нали? Наносът точно зад Силгар се откъсна и той изпищя от ужас. Карса се навъси и прибра меча в ножницата. Отвързвай лодката, Торвалд махна с ръка на тримата. Хайде! Но запомни, държачо на роби. Най-малкият знак за измама и ще ви попилея кокалите. Дамиск, Силгар и Борук запристъпваха колебливо напред. Струпаните дървета зад тях се откъснаха и течението бавно ги повлече. Пробивът явно се оширяваше под натиска на цяло море. Силгар се качи в лодката и се сви при носа. Ще отворя портал и схриптя той. Но мога да го направя само веднъж. Защо не си го направил до сега? Торвалт отвърза въжето и скочи в лодката. Път нямаше до сега през морето. Но тук, сега, някой е отворил порта. Близо. Тъканта е? Отслабнала. Нямам толкова мощ да го направя сам, но мога да го проследя. Лодката се отдели от разпадащия се остров, завъртя се и се понесе бясно по течението. Карса за с все сила, за да извърти носа. Да проследиш? Повтори Торвалд. На къде? Силгар само поклати глава. Карса заряза греблата, премести се при кърмата и стисна кормилото с две ръце. Понесоха се през тътнещото кипнало море към пробива. Там, където стената беше поддала, чак до небесата се издигаше ръждиво червен облак. Отвъд него като чили не съществуваше нищо. Силгар махаше с ръце и спъваше ги напред като слепец, търсещ дръжката на врата. Изведнъж посочи с пръст надясно, изгледа бясно Карса и изрева. Натам. Насочини на там. Там не изглеждаше с нищо по-различно, отколкото навсякъде, водата отвъд ръждивата пелена просто изчезваше колебливата реска на самия пролом. Карса свира мене и натисна Руля. Все едно му беше на къде ще тръгнат. Ако Силгар не успееше, все едно щяха да паднат в бездънния водопад, който щеше да ги убие. Видя как всички освен Силгар се присвиха, онемели от ужас. Теблорът се усмихна свирепо и викна. Урогал! Надигна се и лодката се понесе бясно към пролома. Тъмнината ги погълна. И след миг вече пропадаха оглушителен пукот. Рулят се пръсна в ръцете на Карса, кармата го блъсна отзад и го отхвърли. След миг вълната го удари, той зяпна и устата му се напълни с солена вода. Погълна го леден мрак. Той зарита, главата му излезе на повърхността, но тъмнината без същата все едно бяха пропаднали в кладенец или в пещера. Близо до него някой кашляше безпомощно, малко по-далече друг оцелял, пляскаше в непрогледния мрак. В гърба му се отъркаха парчета дърво. Лодката се беше разбила, макар да беше сигурен, че пропадането не беше дълго от височина, може би колкото ръста на двама войни. Би трябвало да оцелее, освен ако не се беше ударила в нещо. Карса. Главата на кашлещия Торвалд, но ми изникна до теблора. Дароджистанецът беше докопал дръжката на едното весло и се беше вкопчил в него. Какво стана? Минахме през магическата врата, обясни Карса. Това по е очевидно. Друга де сме. Не е толкова просто отвърна Торвалд. Лопатата на това гребло... Виж края му. Странно ободрен от солената вода, Карса само за миг доплува до края на дългото весло. Беше срязано сякаш с един удар на железен меч, като тези на равнинците. Опипа го и сумтя. Плясъците във водата се приближиха. Много по-далече се чуви кът на Дамиск. Насам изрева моторвалт. До тях изникна друг силует. Беше Силгар, вкопчен в едно от буретата. Къде сме? попита Карса. Откъде да знам? изръмжа на тиецът. Не аз отворих портата. Само я използвах и почти се беше затворила. Затова дъното на лодката не дойде с нас. Отряза го. Изглежда, сме в море, под облачно небе. Тъй да, ако нямаше светлина, нямаше да можем да се виждаме, нали? Уви, не чувам шум на прибой. Макар, че е толкова спокойно, че може да няма вълни по брега, може да сме на десетина разтега, без да го знаем, така ли? Да. За наш късмет, морето е доста топло. Трябва само да изчакаме изгрев слънце. Стига тук да има слънце, подхвърли Торвалд. Има му увери ги Силгар. Усещам пластове във водата. При стъпалата ми е по студено Значи над това море е гряло слънце, сигурен съм. Дамиск изплува до тях. Влачеше Борук, който като че ли бе изпаднал в несвяст. Посегна да се хване за бурето, но Силгар го избута зарита и се дръпна назад. Силгар. Това буре мене едва ме държи и съска силгар. Почти догоре е пълно с прясна вода и тя ще ни трябва. Какво му е на бурук? Торвалд се отдръпна да направи място на дамиск на веслото. Татуираният пазач понечи да прехвърли и ръцете на Бурук върху него и Торвалд се приближи да му помогне. Не знам какво му стана отвърна задъхан от Дамиск. Може да си ударил главата, макар че не напипвам рана. Ломотеше нещо, замята се, после се отсъкли и за малко да потъне. Успях да го хвана. Главата на Борук се полюшваше вяло. Карса се пресегна, хвана го за китките и израмжа. Аз ще го взема. Завъртя се и нагласи ръцете му около врата си. Светлина, Изведнъж извика Торвалд. Видях светлина. Ето там. Всички се обърнаха. Нищо не виждам и сумтя Силгар. Видях я, настоя Торвалд. Смътна беше. Вече угасна, но я видях. Сигурно си въобразяваш, рече Силгар. Да я имах силата, че да си отворя лабиринта. Знам какво видях, Опана седъро води ни тогас. Торвалт ном рече Карса. Може да е в грешна посока. И със Касилгар. По-безопасно е да изчакаме. Ами чакай, отвърна Карса. Аз държа прясната вода, не ти. Вярно. Значи ще трябва да те убия, щом си решил да останеш тук. Може да ни трябва тая вода в края на краищата. На тебе няма да ти трябва. Защото ще си умрял.